6511730.8 носителите на живота са снабдени и със способността за личностна трансформация, качество, което притежават само някои категории създания. Тези синове на локалната вселена са способни да действат в три разнообразни фази на битието. Обикновено те изпълняват своите задължения като синове в средната фаза, като каквито се появяват на света. Но в подобно състояние те биха били напълно лишени от възможността да функционират в електрохимическа среда като изготвящи съставните елементи на живото битие от физически енергии и материални частици. 6-5, 1, 2, 730,9 носителите на живота са способни да действат и действат на три нива. 6-5, 1, 3, 730,10-1. Материалното електрохимическо ниво 6-5, 1-4, 730-112. Обикновената средна фаза на Квазиморонтино. Съществуване. 6515730,123. По високото полудуховно ниво. 651-6731,1, готвейки се за нова имплантация на живот и подбирайки за това съответни региони. Носителите на живота свикват комисия от Архангели. Тази група по преобразуването на носителите на живота се състои от 10 категории и разнообразни личности, включително физическите регулатори и техните партньори. Оглавява е главата на Архангелите, действащ в това качество по поръчение на Гавраил и с одобрението на извечно древния. След включване в съответстващите контури, тези същества са способни по такъв начин да модифицират носителите на живота, че веднага да им позволят да действат на физическите електрохимични нива. 6.5.1.7.731.2 След като са формулирани прототипите на живота и е завършена необходимата материална подготовка, веднага се активират свръхматериалните сили, имащи отношение към възпроизводството на живота и възниква живот. След това носителите на живота незабавно. Е се връщат в своето нормално, среднофазово състояние на личността, в което са способни да манипулират живите елементи и да въздействат на еволюиращите организми, макар че те напълно се лишават от възможността да организират, създават нови модели живо вещество. 6518731,3 при завършването на определен етап от органичната. Еволюция и след като във висшите еволюиращи организми се появи свободната воля от човешки тип, носителите на живота са длъжни или да напуснат планетата, или да положат клетва за отречение. Това означава, че те са длъжни да дадат тържествено обещание да се въздържат от по-нататъчни опити за въздействие върху хода на органичната еволюция. След доброволния обед на носителите на живота, пожелали да останат на планетата като бъдещи съветници на тези личности, на които ще бъде доверено да съдействат за развитието на нови волеви създания, под ръководството на главата на вечерните звезди се свиква състоящата се от 12 същества комисия, опълномощена от властелина на системата и действаща със съгласието на Гаврил. И тези носители на живота веднага се превеждат на третата фаза на съществуване на личността – полудуховното ниво на битието. Аз действам на Орантия в тази трета фаза на битието от времената на Андон и Фонта. 651 9 Ние с нетърпение чакаме този час, когато Вселената ще. Може да се утвърди в светлината и живота и ще настъпи възможният четвърти стадий на съществуване, на който ще станем напълно духовни, но на нас никога не са ни откривали с помощта на какъв метод можем да получим това желано и високо състояние. 2. Еволюционната панорама. 6521731,5. Историята за възхода на човека от морските водорасли до нивото на властелина на земното творение представлява завладяващо повествование за биологичната борба и оцеляването на разума. Изначалните предци на човека в буквален смисъл бяха тинята и калта на океанското дъно в бавно течащите и топли води на заливите и лагуните, разположени покрай обширните крайбрежия на древните вътрешни морета. Това бяха същите тези води, в които носителите на живота осъществиха три разделни имплантации на живота на Орантия. 6522731,6 до ден днешен са се съхранили само няколко. Представители на древните типове морски растения, участващи в тези епохални изменения, които доведоха до появата на пограничните, приличащи на животни организми, посредством които ставаше постепенният преход от растителен към животински живот. Тези ранни преходни форми много напомняха съвременните водорасли, макар че не бяха идентични с тях. Те бяха много истински погранични организми, не явявайки се нито растения, нито животни, те съответно доведоха до появата на истински животински форми на живот. 6523732,1 Бактериите, простите растителни организми от много примитивен тип, почти не се измениха от времето на поява на живота. В тях даже се наблюдава известна регресия, проявяваща се в паразитни свойства. Много гъбички също са пример за обратно движение в еволюцията и представляват растения, загубили способността за. Синтез на хлорофил и в голяма или малка степен превърнали се в паразити. И действително, повечето болестотворни бактерии и техните помощници вируси принадлежат към тази група, видоизменили се гъбички паразити. В течение на изминалите епохи цялото огромно царство на растенията измина пътя на еволюционното развитие от предците, от който произлизат и бактериите. 6, 5, 2, 4, 732, 2 скоро, при това внезапно, се появи повисщ тип протозоен животински живот. От оне далечни времена, почти без изменения, се запази амебата, типичен едноплетъчен животински организъм. Тя и днес се развива така, както в тази епоха, когато беше най-великото постижение на еволюцията. Това микроскопично създание и неговите протозойни роднини имат за животинското царство такова значение, каквото бактериите за царството на растенията. Те са пример за организми, запазили се на първата еволюционна степен от диференциацията на живота, точно както и пример за несъстоялото се понататъчно развитие. 6-5-2-5-732,3 7323 скоро ранните едноплетъчни типове животински. Организми се съединиха в колонии, отначало по типа Валвакс, а след това по линията на превръщането в хидри и медузи. Още по-късно се появиха морските звезди, морските лилии, морските тералежи, морските краставици, стоношките, насекомите, паеците, ръкообразните и родствените групи земни черви и пиявици, след които възникнаха молюските, стриди, октоподи и охлюви. Появяваха се и изчезваха много стотици промеждутъчни видове, ние напомняме само тези, които оцеляха след продължителна борба. Заедно с появилите се в последствия риби такива нееволюиращи видове представляват днес. Неизменните типове ранни и примитивни животни, клонки на дървото на живота, спрели своето развитие. 6526732,4 и така всичко беше готово за появата на първите гръбначни животни – рибите. От тях се отделиха две уникални модификации – жабата и саламандърът. Именно жабата сложи началото на сериите на постепенна диференциация на животински живот, които съответно доведоха до появата на самия човек. 6527732,5 Жабата е един от най-древните оцелели предци на човешката раса, но и тя прекрати своето развитие, оставайки си днес почти такава, каквато бе в онези далечни времена. Жабата е единственият запазил се предшественик на древните раси. Не се запази нито един промеждутачен предшественик на човешката раса между жъбата и ескимуса. 6528-732,6 от жъбите произлязоха рептилите, огромният и практически изчезнал тип животни, който преди да прекрати своето съществуване породи цяло семейство птици и многобройни класове млекопитаещи. 6529-732,7 вероятно най-големият еволюционен скок за цялата история до появата на човека стана превръщането на влечугоподобни в птица. Съвременните типове птици орли, патици, гълъби и штреуси произлязоха от огромните влечугоподобни обитаващи в далечното минало. 65210732,8 Царството на влечугоподобните произлезли от семейство жъби е представено днес от четири оцелели групи крокодилите и костенурките. Двете са непрогресиращи змиите и. Гощерите, заедно със своите братовчеди, алигаторите и костенурките, едната група е частично прогресираща. Това е семейството на птиците. Четвъртата група представлява предшествениците на млекопитаещите и образува линията, водеща непосредствено до човешките видове. Но независимо от отдавнашното им изчезване мащабността на измиращите рептилии намери своето отражение в слона и мастодонта, а техните своеобразни форми се увековечиха в скачащото кенгуру. 65211-733,1 7331 на Орантия се появиха само 4 на 10 типа, последните от които станаха рибите, и нови класове не възникнаха от времето на появата на птиците и млекопитайщите. 65212733,2 7332 именно от подвижния рептилен динозавър, малкото едно същество, притежаващо, обаче, сравнително голям мозък, внезапно произлязоха плацентните млекопитайщи. Тези млекопитаещи се развиваха бързо и разнообразно, не само поръждайки общите съвременни разновидности, но и превърнали се в морски типове, такива като китовете и тюлените, а също и в летящи създания, като летящите мишки. 65213733,3 По такъв начин човекът произлезе от висшите млекопитаещи, водещи своя происход основно от западната имплантация на живота в древните защитени морета, разположени в източно-западна посока. На ранните етапи източната и централната групи живи организми успешно се развиваше в направление постигането на предчовешките нива на животинско съществуване. Но времето показа, че източният център за внедряване на живота не. Постигна удовлетворително ниво на развитие на разума, предшестващо появата на човека, тъй като повтарящите се невъзстановими загуби на висши типове за родишна плазма, които този център претърпя, завинаги го лишиха от възможността за възстановяване на човешките потенциали. 65214733,4, тъй като по своята способност и развитие на разума. Тази източна група толкова явно отстъпваше на двете останали, носителите на живота, със съгласието на висшестоящите същества, по такъв начин въздействаха на средата, че да ограничат още повече тези примитивни линии на еволюиращ живот. По всички външни признаци това унищожаване на нишите групи създания беше случайно, в действителност то беше целенасочено. 65215-733,5, според еволюционното развитие на разума Леморовите предшественици на човека се оказаха значително по-развити в Северна Америка, отколкото в другите региони. Затова насочената миграция от зоната на активност на западната имплантация на живота, през Бейринговия мост от Суша и по край крайбрежието, ги заведе в Юго-Западна Азия, където те продължаваха да се развиват, успешно използвайки някои наследствени фактори, привнесени от централната група «живот». По такъв начин човекът произлезе от някои западни и централни разновидности живот, но в централните до близкоисточните региони. 6, 5, 2, 1, 6, 733, 6 така имплантираният на урантия живот се развиваше. Чак до ледниковия период, когато се появи самият човек и започна своя богат на събития планетарен път. И тази поява на Земята на първобитния човек през ледниковия период не беше чиста случайност. Тя беше преднамерена. Трудностите и суровостта на климата в ледниковата ера във всички отношения съответстваха на поставената цел да съдействат за създаването на закален тип човек с колосална способност за оцеляване. 3. Съдействието на еволюцията. 6531733,7 733,7 Едва ли съвременният човешки разум е способен да си представи многото необичайни и изглеждащи гротескни особености на ранното еволюционно развитие. Зад всички тези външно странни процеси на еволюцията на живите същества стои план, предвиден за постигането на определена цел, но след активацията на жизнените прототипи, ние нямаме правото произволно да се намесваме в тяхното по-нататъчно развитие. 653273,8 носителите на живота могат само да използват всяко естествено средство, което идея, и всички благоприятни обстоятелства за съдействие на еволюционния прогрес на експерименталния живот. Но на нас не ни позволяват механично да се намесваме в еволюцията на растителния или животински живот и произволно да манипулираме неговото течение и направление. 6533733,9 Вие вече знаете, че смъртните на Урантия произхождат от първобитната жаба и че наследственият материал, който доведе на по-високото ниво развитие и потенциално се заключаваше в една особа, в един случай беше близък до гибел. Но от това не следва да се. Прави изводът, че такъв нещастен случай би сложил край на еволюцията на човечеството. В този момент ние наблюдавахме съществуването и способността за развитие на непомалко от хиляда различни и разположени далеч един от друг мотиращи генотипа, които биха могли да бъдат интегрирани в различни прототипи на предчовешко развитие. Въпросната прародителка Жаба представляваше третата избрана от нас кандидатура. Двата предшестващи генотипа загинаха независимо от всичките ни опити да ги запазим. 6534-734,1, даже гибелта на Андон и Фонта до появата в тях на потомство не би могла да предотврати еволюцията на човека, макар че щеше да я забави. След появата на Андон и Фонта и до изтощаване на мутационния потенциал за животински живот се появиха не по-малко от 7000 благоприятни разновидности, които биха могли да се излеят в един от човешките типове на развитие. И много от тези подобри линии в последствие бяха асимилирани от различни клонове на разпространилите се човешки видове. 6535734,2 Дълго преди пристигането на планетата на биологическите усъвършенствуватели, Адам и Ева, човешките потенциали в развиващите се животински видове бяха изчерпани. Този биологически статут на животински живот се разкрива на носителите на живот чрез феномена мобилизация на третата фаза спомагателни духове, която автоматически настъпва с изтощаването на способността на целия животински живот да поражда мутационни потенциали пред човешки индивиди. 6536734,3 Човечеството на Урантия трябва да решава проблемите на смъртното развитие с този етнически материал, който е в негово разпореждане, защото в продължение на цялото бъдещо време нови раси, развиващи се от предчовешки източници, няма да се появяват. Но този факт не пречи на възможността за постигане на несравнимо по високи нива на човешко развитие за сметка на разумното поощряване на еволюционните потенциали, все още присъстващи в смъртните раси. Това, което ние, носителите на живота, правим за поощряване и запазване на жизнените форми до появата на човешката воля, човекът трябва да направи сам след нашето оттегляне от активно участие в еволюцията. В общ смисъл, еволюционната съдба на човека се намира в негови ръце и научната мисъл трябва рано или късно да замени безпоредъчното действие на неконтролируемия естествен отбор и случайното оцеляване. 6 5 734,4, говорейки за поощряване на еволюцията, би било. Удачно да отбележим, че в далечно бъдеще, когато Вие вероятно ще бъдете прикрепени към корпуса на носителите на живота, във Ваше разпореждане ще се окажат всички условия за внасяне на предложения и изпълняване на всякакви необходими усъвършенствания, засягащи плановете и методите за управляване на живота и неговата имплантация. Въоръжете се с търпение! Ако имате добри идеи, ако във вашия разум са съзрели предложения относно посъвършени методи за ръководство на всяка част на Вселената, то вие непременно ще имате възможност да запознаете с тях вашите партньори и колеги в бъдещите епохи. 4. Орантийската епопея 6541734,5 Не изпускайте от внимание този факт, че ние бяхме изпратени на Орантия като на планета за експериментален живот. Тук ние предприехме своя 60-ти опит да модифицираме и по възможност да усъвършенстваме сатанинския вариант на небадонските модели живот. И това, че постигнахме многобройни благоприятни модификации на стандартните прототипи живот, е общо признат факт. В частност, на Орантия ние разработихме и успешно демонстрирахме непомалко от 28 модифицирани свойства, които ще бъдат полезни на цялата небадон в течение на бъдещето. 654, 2735,1, но в нито един свят надряването на живота не е експериментално в смисъл на опит да се изпробва нещо неизпитано и неизвестно. Еволюцията на живота представлява метод, който постоянно се развива, специализира и изменя, но никога не е непремислен, неконтролируем или изцяло експериментален, т.е. случайен. 6543-735,2 и 2 много особености на човешкия живот служат като убедително свидетелство за това, че феноменът на смъртното съществуване е бил разумно планиран, че органичната еволюция не е само космическа случайност. Наранената жива клетка показва способност за изработване на някои химически съединения, които стимулират и активират нормалните съседни клетки, така че те веднага започват да секретират определени вещества подпомагащи. Заздравяването на раната. Едновременно с това нормалните и непоразени клетки започват да се размножават, за да заменят своите колеги, които биха могли да загинат в резултат на нещастен случай. 6544735,3 именно това съчетание на химически въздействия. Ответни реакции, свързани с заздравяването на раните и възпроизводството на клетките, представлява избрана от носителите на живота формула, която включва повече от 100 000 стадия и елементи на възможни химически реакции и биологични последствия. Над половин милион специални експерименти бяха проведени от носителите на живота в техните лаборатории, преди да се спрат на дадената формула за провеждане на орантийския експеримент по създаването на живота. 6545735,4 7354 когато учените на Урантия се запознаят по-добре с тези изцелителни химически вещества, те ще могат по-ефективно да лекуват уврежданията и по косвен път ще придобият нови знания, необходими за контрола на някои сериозни заболявания. 6546-735,5 От времето на имплантацията на живота на Урантия. носителите на живота се занимаваха с подобряването на този метод за заздравяване. В усъвършенствания вид, внедрен на един от световете на сатения, той притежава още по-болко успокояващо действие и още. По-добре контролира пролиферацията на окръжаващите го нормални. Клетки 6547-735,6, Орантийският експеримент се отличаваше с много уникални особености. Но двата най-важни епизода станаха появата на андоните до възникването на шесте цветни раси и последващата едновременна поява на сангикските мутанти в едно семейство. Орантия е първият свят в Сатания, където шесте цветни раси произлязоха от едно и също човешко семейство. Обикновено те представляват разнообразни клонове, възхождащи към независимите мутации в предчовешките животински популации, и като правило се появяват на Земята по една в течение на дълги периоди от време, започвайки с червения човек и достигайки, през останалите цветове, до индиговия. 6548735,7 Друго значимо отклонение от нормата стана късното пристигане на планетарния принц. Като правило пристигането на принца приблизително съвпада с развитието на волята. И ако това беше така, то Калигастия би могъл да пристигне на Орантия още по време на живота на Андон и Фонта, а не почти 500 000 години по-късно, едновременно с възникването на 6-те Сангикскираси. 654, 7358 Ако Орантия беше обичайно обитаем свят, планетарният принц би бил изпратен по молба на носителите на живот с появата на Андон и Фонта, или скоро след това. Но предвид това, че тя се отнася към планетите за видоизменения на живота, в съответствие с предварителния договор дванадесетте наблюдаващи Мелхиседек бяха насочени като съветници на носителите на живот, а също така и за осъществяване на общия надзор за планетата чак до последващото пристигане на планетарния принц. Мелхиседек пристигнаха тогава, когато Андон и Фонта взеха решенията, позволили на настройчиците на съзнанието да се заселят в техния смъртен разум. 654107361 действията на носителите на живота на Орантия по усъвършенстването на прототипите на живота в сътъня неизбежно. Доведоха до създаването на много външно безполезни, промеждутъчни форми на живот, но вече извлечената благодарение на тях полза е достатъчна за това, за да оправдаят орантийските модификации на стандартните модели на живот. 654 7362 ние се стремяхме да се здобием с появата на воля още на ранния етап от еволюционния живот на Орантия и нашите усилия се овенчаха с успех. Обикновено волята се проявява едва след продължително съществуване на цветните раси и най-често, сред превъзхождащите типове на червения човек. Вашият свят е единствената планета в Сатания, където човешкият тип воля се появи в предцветна раса. 654127363, но в нашия стремеж да се здобием с тази комбинация и това съчетание от наследствени фактори, които съответно доведоха до възникването на млекопитаещите предшественици на човешката раса, ние се сблъскахме с необходимостта от появата на стотици и хиляди други, сравнително безполезни комбинации и съчетания на наследствени фактори. Много от тези привидно странни странични Продукти на нашите усилия навярно ще привлекат вашето внимание, когато се задълбочите в миналото на вашата планета, и мога да си представя колко загадъчни ще се сторят някои от тях за ограничения възглед на човека. Пет превратностите в еволюцията на живите Същества 6551 736,4 носителите на живота бяха опечалени от предателството на Калигастия и простъпката на Адам, тези неподвластни ни трагични изкривявания, които толкова затрудниха нашите специални усилия, насочени към видоизменението на разумния живот на урантия. 6552-736,5, но причината за най-дълбокото разочарование в продължение на цялата биологична епопея беше обширната и неочаквана реверсия на някои примитивни форми растителен живот до нивото на дохлорофилните паразитни бактерии. Това непредвидено обстоятелство в еволюцията на растителния живот доведе до много мъчителни заболявания на висшите млекопитаещи, особено на поязвимите човешки видове. Сблъсквайки се с тази сложна ситуация ние, в определена степен, не придадохме значение на възможните осложнения, защото знаехме, че последващото привнасяне на адамическа жизнена плазма ще може до толкова да повиши съпротивляемостта на новата смесена раса, че тя да стане практически. Невъзприемчива към всички заболявания, предизвиквани от Организмите от растителен тип но нашите надежди бяха обречени на провал поради нещастието, свързано с простъпката на Адам. 6.5.5.3.736.6 Вселената на Вселените, включително този неголем свят, наречен Орантия, се управлява съвсем не за това, за да получи нашето одобрение или да осигури удобно за нас съществуване, и още по-малко за удовлетворяване на нашите хрумвания или любопитство. Ние не се съмняваме в това, че мъдрите и всемогъщи същества, отговорни за управлението на Вселената, знаят с точност своите намерения, и за това носителите на живота и смъртният разум. Следва да се запасят с търпение и чистосърдечно да сътрудничат с мъдрото управление, господството на могъществото и движението на прогреса. 6554736.7, Разбира се, съществуват и някои компенсации за претърпените изпитания, такива като посвещаването на Михаил на Орантия. Но независимо от всички подобни съображения, новите небесни наблюдатели на тази планета са напълно уверени в окончателния и еволюционен триумф на човешката раса и съответното оправдаване на нашите изначални планове и модели на живот. 6. Еволюционните методи на живот 6561737,1 Невъзможно е едновременно да се определи точното местонахождение и скорост на движещ се обект. Всеки опит да се измери един от тези параметри неизбежно води до изменения на другите. С такъв парадокс се сблъсква смъртният човек, когато се захваща с химическия анализ и на протоплазмата. Химикът е способен да хвърли светлина върху химията на мъртвата протоплазма, но той не е способен да постигне нито физическата организация, нито динамичните процеси на живата протоплазма. Все поблизо ще се приближава науката до тайните на живота, но така и никога няма да ги разкрие, при това поради една единствена причина, за да изследва протоплазмата, е необходимо да я убие мъртвата протоплазма тежи толкова, колкото и живата, но не е едно и също нещо. 6562737,2 Във всичко живо, във всяко живо същество е заключена изначалната способност за приспособяване. Във всяка жива клетка на растение или животно, във всеки жив организъм, материален или духовен, съществува неотолим стремеж към постигането на посъвършено приспособяване към средата, към адаптацията, към все попълна реализация на живота. Тези насекващи усилия на всяко живо същество свидетелстват за бродения стремеж към съвършенство. – най-важната крачка в тази еволюция на растенията беше появата на способността за синтез на хлорофил, а вторият най-голям успех стана превръщането на спорите в сложно семейство. Спората е по-ефективна като средство за размножаване, но нейният недостатък е потенциалното разнообразие и универсалността, присъща на семената. – един от най-полезните и сложни епизоди в еволюцията на висшите типове животни се заключаваше в появата на способността на желязото, влизащо в състава на клетките на кръвта, да изпълнява. Двойна функция да доставя кислорода и да отделя въглеродния. Двоокис. Такава функция на червените кръвни клетки иллюстрира способността на еволюиращите организми да се приспособяват към вариращата или изменящата се среда. Висшите животни, включително човекът, окисляват своите тъкани с помощта на съдържащото се в червените клетки на кръвта желязо, което пренася кислорода в живите клетки и толкова ефектно отделя въглеродния двуокис. Но на тази цел могат да служат и други метали. Сепиите използват за това мета, а асцидиите – ванадия. 6565737,5 Като пример за продължаването на такива биологични адаптации служи еволюцията на зъбите при висшите млекопитаещи на урантия. Далечните предци на човека имаха 36 зъба, но в резултат на приспособяването тяхното количество се намали до 32 при ранните предшественици на човека и неговите най-близки роднини. По-настоящен броят на зъбите в човека постепенно намалява до 28. Процесът на еволюция на тази планета все още се характеризира с активност и стремеж към адаптация. 6566-737,6, при все това много изглеждащи загадъчни приспособления на живите организми имат чисто химически, изцяло физически характер. Във всеки момент в кръвообращението на всеки човек може да протичат над 15 000, 000 химически реакции между хормоните, отделени от дози на жлези с вътрешна секреция. 6567-737,7 Низшите форми на растителен живот напълно се подчиняват на въздействието на физическата, химическата и електрическата среда. Но според възхода по стъпалата на живота седемте спомагателни духа един след друг започват да оказват помощ на разума, който придобива все по-адаптационен, съзидателен, координиращ и господстващ характер. Способността на животните да се приспособяват към въздушната, водна и наземна среда не е свръхестествена, но тя представлява свръхфизическа адаптация. 6568-738,1 Само химията и физиката не са достатъчни, за да обяснят как е станало развитието на човека от първобитната протоплазма на древните морета. Способността за обучение, паметта и разнообразните реакции на въздействие на средата са свойства на разума. Законите на физиката са нечувствителни към обучение, те са неприложими и неизменни. Химическите реакции не се изменят под въздействието на образованието, те са еднообразни и детерминирани. С изключение на присъствието на безусловния абсолют, електрическите и химически реакции са предсказуеми. Но разумът е способен да извлича полза от опита и да се учи на поведенческите реакции, които се появяват в отговор на повтарящо се стимулиране. 6569738,2 Лишените от разум организми реагират на стимулите на средата, но тези организми, които реагират на служенето на разума, са способни да приспособяват самата среда и да я манипулират. 656107383 физическият мозък и свързаната с него нервна система притежават вродената способност да реагират на служенето на разума точно така. Както развиващият се разум на личността притежава известна вродена способност за духовна възприемчивост и за това съдържа в себе си потенциалните възможности за духовен прогрес и духовни постижения. Интелектуалната, социална, нравствена и. Духовна еволюция зависи от служенето на разума, осъществявано от семейството на спомагателните духове и техните свръхфизически партньори. 7. Еволюционните нива на разума 6571-738,4 Седемте спомагателни духа на разума са разностранни попечители на разума на нисшите разумни същества в локалните вселени. Помощта, оказвана на дадената категория на разума, се предоставя от столицата на локалната вселена или от един от Свързаните с нея е светове, но направляващо въздействие спрямо функционирането на разума на нише ниво се осъществява от столиците на системата. 6572738,5 много, твърде много от това, което става в еволюционния свят, зависи от тези 7 помощника. Но те са опекуни на разума, те нямат отношение към физическата еволюция, областите на носителите на живот. При все това безупречната интеграция на тези духовни дарове с предопределения и естествен процес на еволюционния и специфичен режим на носителите на живота се явява причина за неспособността на смъртните да видят в явленията на разума нещо друго, освен урадия на природата и естествения процес, макар че вие до някъде се тързаете, опитвайки се да обясните всичко това, което има отношение към естествените реакции на разума, като материална субстанция. И ако развитието на Орантия в голяма степен съответстваше на изначалните планове, в явленията на разума щеше да има още по-малко от това, което да. Привлече вашето внимание. 6573 седемте спомагателни духа напомнят повече контури, отколкото организми, и в обичайните светове те са включени в един контур с други спомагателни процеси в локалната Вселена. Но на планетите с експериментален живот те са относително изолирани а на Урантия, предвид уникалния характер на жизнените прототипи, спомагателните духове на долните степени изпитваха значително повече трудности в установяването на контакт с еволюционните организми, отколкото в случаите с по-стандартизиран тип живот. 6574738,7. Освен това, в обичайния еволюционен свят седемте спомагателни духа са много по-добре синхронизирани с последователните стадии на развитие на животните, отколкото бяха на Урантия. С едно единствено изключение, опитите на тези помощници да установят контакт с еволюиращите интелекти на урантийските организми бяха свързани с най-големите трудности за цялата история на тяхното служене в световете на Вселената Небадон. На в организмите на този свят се появиха много форми на гранични явления от една страна забърканите съчетания на механични и необучаеми от друга страна на немеханични и обучаеми реакции. 6575 7391 Седемте спомагателни духа не влизат в контакт с чисто механични типове реакции на организма към средата. Такива предразумни реакции на живите организми се отнасят изключително към енергийната област на силовите центрове, физическите регулатори и техните партньори. 6576-739,2 Придобиването на потенциалната способност да се Отчетото пита ознаменува началото на функционирането на спомагателните духове, от нишия разум на примитивните и невидими същества до висшите типове от еволюционния спектър на човешките създания. Тези духове са източник и модел за поведение в останалите повече или по-малко тайнствени и недокрай разбирани бързи реакции на разума към материалното обкръжение. Дълго това предано и неизменно надежно влияние трябва да продължава своята предварителна опека, преди животинският разум да достигне човешките нива на духовна възприемчивост. – Тези помощници функционират изключително в сферата на еволюцията на емпиричния разум чак до нивото на шеста степен – духа на поклонението. На това ниво се извършва неизбежното съвместяване на служенето, явлението, когато висшето се съединява с нисшето за съгласувана дейност, в очакване на последващо постигане на по-високи нива на развитие. Освен това действието на седмия и последен помощник, духа на истината, се съпровожда от допълнително духовно служене. В течение на цялата опека, осъществявана от духовния свят, индивидът никога не изпитва внезапни промени в духовното сътрудничество. Такива изменения винаги са постепенни и съразмерни. 6, 5, 739,4. Необходимо е винаги да различаваме физическите, електрохимични и интелектуални реакции спрямо стимулите на средата. На свой ред всичките са длъжни да се възприемат като явления, отделни от духовната дейност. Областите на физическата, интелектуална и духовна гравитация са отделни сфери на космическата реалност, независимо от техните тесни взаимовръзки. 8. Еволюцията във времето и пространството. 6.5.8.1.739.5. Времето и пространството са неразделими, те са свързани с вътрешна връзка. Нарушенията и измененията в хода на времето са неизбежни в присъствието на някои пространствени условия. 6582739.6 Ако във вас възниква недоумение, че за постигането на еволюционните промени в живота се губи толкова много време, то аз бих искал да отбележа следното. Ние сме неспособни да ускорим жизнения процес, да го заставим да протича по-бързо, отколкото позволява да се направи това физическата трансформация на планетата. Трябва да следваме естественото физическо развитие на света. Ние нямаме абсолютно никакви средства за въздействие върху геоложката еволюция. Ако позволяваха физическите условия, ние щяхме да завършим целият цикъл на еволюция значително по-бързо, отколкото за един милион години. Но всички сме във владение на висшите управители на рая, а в рая време не съществува. 6583739,7 за индивида мерило за времето е продължителността на неговия живот. По такъв начин всички създания са обословени от времето и за това за тях еволюцията е разтегнат във времето процес. За тези от нас, чиято продължителност на живота не е ограничена от времето, еволюцията не изглежда толкова продължителен процес. В рая, където време не съществува, всичко присъства в разума на безкрайността и деянията на вечността. 6584739,8 Както еволюцията на разума се определя и забавя от бавното развитие на физическите условия, така и духовният прогрес е обусловен от развитието на разума и неизбежно се забавя от неговата деградация. Но това не означава, че духовната еволюция се определя от образованието, културата или мъдростта. Душата е способна да се формира независимо от интелектуалната култура, но не в отсъствието на умствени способности и желания, да избираш продължаване на живота и решението да се здобиваш с все по-голямо съвършенство. Стремеш да изпълниш волята на Небесния Отец. Макар, че продължаването на живота може да не се обославя от знанията и мъдростта, прогресът със сигурност зависи от тях. 6, 5, 8, 5 740, 1. в космическите лаборатории на еволюцията разумът винаги доминира над материята, а духът е извечно взаимосвързан с разума. Неспособността на тези различни дарове за синхронизация и взаимодействие може да доведе до временни забавения, но ако индивидът действително е познал Бога, жадува да го намери и да стане такъв, какъвто е той, то продължаването на живота е осигурено и независи от ограниченията, налагани от времето. Физическото състояние може да ограничи разума, а умствената развала може да забави духовните придобивки, но нито едно от тези препятствия не е способно да сломи волята на създанието, направило чисто сърдечен избор. 6586740,2 Когато съзряват физическите условия, може да се извърши внезапен умствен прогрес, когато състоянието на разума става благоприятно. Могат да се осъществят внезапни духовни трансформации, когато се извършва дължимото признаване на духовните ценности, се откриват космическите значения и личността. Започва все повече да се освобождава от препятствията на времето и. Ограниченията на пространството. 6587740,3. Подготвено относител на живота, постоянно пребиваващ на Орантия. Книгата Орантия. Документ 65 части съдържание. Документ 67. Документ 66. Планетарният принц на Орантия. 6601741,1 в един обикновен свят пришествието на син означава поява в разума на първобитния човек на воля, способността да се избира пътя към вечната истина. На Наурантия планетарният принц пристигна почти половин милион години след появата на човешката воля. 6602741,2 преди около 500 000 години и едновременно с появата на шесте цветни или сангикски раси, Калигастия, планетарният принц, пристигна на Орантия. В това време на Земята съществуваха почти половин милиард първобитни хора, разпръснати по Европа, Азия и Африка. Основаната в Месопотамия резиденция на принца се намираше приблизително в центъра на световните Раси. 1. Принц Калигастия 6.6.1.1.741.3 Калигастия беше син Ланонандек, 9.344, и е член от вторичната категория. Той притежаваше опит в управлението на делата на локалната вселена като цяло, а също и в течение на по-късните епохи в резултат на опита от ръководството на делата на локалната система Сатания в частност. 661-2741,4 до началото на управлението на Луцифер в Сатания, Калигастия беше прикрепен към Яросемския съвет на помощниците на носителите на живота. Луцифер го повиши, включвайки го в своя личен персонал и той успешно се справи с пет последователни задачи, демонстрирайки честно и отговорно отношение към своите задължения. Калигастия отдавна се стремеше да получи назначение като планетарен принц, но всеки път при разглеждането на неговите молби в съветите на съзвездието на него не му се отдаваше да получи съгласието на бащите на съзвездия. Особено упорито Калигастия се домогваше до назначение на длъжността планетарен управител на десетична сфера свят за видоизменен живот. Молбата му няколко пъти беше отклонявана, преди накрая да бъде назначен на Урантия. 6614741,6 Калигастия напусна Ярусем и зае отговорната. Длъжност на суверен владетел на света с завиден списък дела на син верен и предан на благополучието на Вселената на своя происход и пребиваване, независимо от свойствената му известна нетърпеливост в съчетание с склонност към несъгласие с съществуващия ред на нещата по редица второстепенни въпроси, 6615741,7 В този паметен ден преди половин милион години аз се намирах в Ярусем, когато блестящият Калигастия напусна столицата. На системата Нито един планетарен принц не е започвал управлението на света с по-богат предварителен опит или по-добри перспективи, отколкото Калигастия. Аз съм уверен в едно, изпълнявайки своята задача, предавайки разказа за това събитие по каналите за далечна връзка на Вселената, аз не можех ни най-малко да предположа, че този благороден Ланонандек така скоро ще предаде свещения дълг на Планетарната опека и ще опетни славното име на тази възвишена категория на Вселенско синовство. Бях уверен в това, че Орантия е попаднала в числото на пете или шесте най-щастливи планети в цялата Сатания, защото на нейното кормило щеше ще да застане толкова опитен, блестящ и оригинален. Тогава още не осъзнавах, че Калигастия незабелязано се проникваше със себелюбие, тогава още не разбирах така добре цялото ковърство на личната годеливост. 6 6 2, 8 742,8 тези събития, заедно с са самия процес по създаването. На специални тела за стотицата на Калигастия породиха множество легенди, много от които в последствие бяха смесени с по предания, свързани с появата на планетата на Адам и Ева. 6.6.2.9.743.1. Целият процес по възстановяването на личността, от пристигането на серафическия транспорт с стоте ерусемски доброволци до възстановяването на съзнанието в тези тройствени същества от сферата, от неточно точно 10 дни. 3. Далматия градът на принца. Принца Принца. 6631743,2 Резиденцията на Планетарния принц беше разположена в региона, където в това време се намираше Персийския залив, в областта, съответстваща на покъсната Месопотамия. 6632743,3 В тези дни климатът и ландшафтът на Месопотамия във всички отношения благоприятстваха начинанията на принца и неговия персонал и съществено се отличаваха от условията, които от известно време преобладават тук. Благоприятният климат като част от естественото обкръжение беше необходим, за да подбуди първобитните орантийци към постигане на някои начални успехи в културата и цивилизацията. Централната задача по това време беше превръщането на човека от ловец в скотовът с надеждата, че по-късно ще се превърне в мирен фермер, любител на домашното огнище. 6633743,4 резиденцията на планетарния принц беше типичен пример за опорен център в младия развиващ се свят. Центърът на столицата на принца представляваше много прост и красив град, обкръжен със стена висока 12 метра. В чест на Далигастия този всемирен културен център за култура беше наречен Далматия. 6634743,5 градът беше разделен на 10 сектора, в центъра на. Всеки от които се намираха резиденциите на 10-те съвета на телесния персонал. Централно място заемаше храма на невидимия отец. Административните резиденции на принца и неговите партньори бяха устроени в 12 зали, разположени непосредствено около храма. 6635743,6 Всички сгради в Далматия бяха едноетажни, с изключение на двуетажните резиденции на съветите и Централния храм на бащата на всичко съществуващо, не голяма, но триетажна постройка. 66 743,7. По отношение на строителния материал този град демонстрираше висшето постижение за своето време, беше построен от тухли. Камък или дърво почти не се използваха. Благодарение на Далматия значително се повиши нивото на домостроене и селска архитектура сред обръжаващите народи. 6637 743,8 – недалеч от резиденцията на принца, обитаваха всички цветове и слоеве на човешкото общество. Именно от тези съседни племена бяха набрани първите ученици в училищата на принца. При цялата си примитивност, древните училища на Далматия осигуряваха всичко, което можеше да се направи за благото на мъжете и жените от тази първобитна епоха. 6638743,9 членовете на телесния персонал на принца постоянно се събираха с най-добрите индивиди от съседните племена, подготвяйки тези ученици и вдъхновявайки ги, те ги изпращаха обратно като учители и лидери на своите народи. 4. хранният период на дейността на стоте. 6641743,10 пристигането на персонала на принца направи огромно впечатление. Независимо от това, че бяха необходими хиляда години. За да може тази новина да обиколи целия свят, ученията и поведението на стоте нови обитатели оказаха влияние върху племената обитаващи близо до резиденцията на принца в Месопотамия. И много ваши последващи митове са основани на изкривените легенди за този ранен период на дейност на членовете на персонала на принца, пресъздадени на урантия като свръх хора. 66427441 Сериозно препятствие за благотворното въздействие на такива извънпланетни учители е тенденцията на смъртните да се отнасят към тях като към богове, макар че с изключение на метода за своята поява на Земята, стотицата на Калигастия, 50 мъже и 50 жени не е прибягвала нито към свръхестествени методи, нито към свръхчовешки манипулации. 6643-744,2 и все пак членовете на телесния персонал бяха свръх хора. Те пристъпиха към своята мисия на Орантия като необикновени тройствени същества. 6644-744,31 Те бяха телесни и относително човешки същества, тъй като съдържаха в себе си действителната жизнена плазма на човешките раси, плазмата на андонитите на Орантия. – Тези 100 члена от персонала на принца бяха поделени по равно по полов признак в съответствие с техния предишен смъртен статут. Всеки член на тази група можеше да стане един от родителите на някаква нова категория физическо същество, но получените от тях подробни инструкции позволяваха да се прибягва към това само при определени условия. Обикновено телесният персонал на принца създава потомство малко преди завършването на специалното. Планетарно служене. Като правило това става с пристигането на планетарните Адам и Ева или скоро след това. 6646744,5 поради това тези особени същества имаха крайно. Смътна представа за това, какъв тип материално същество може да се получи от техния съюз. Те така и никога не узнаха това, още преди планетарният труд да може да доведе до подобна крачка, целият режим беше обхванат от бунта и тези, които в последствие станаха родители, бяха изолирани от жизнените контури на системата. 6647744,6 по отношение на цвета на кожата и езика тези материализирани членове на персонала на Калигастия съответстваха на андонитите. Те консумираха храна така, както и смъртните от съответния свят, но с едно изключение възстановените тела на тази група изцяло се задоволяваха с вегетарианска диета. Това беше едно от съображенията, предопределили тяхното преживяване в топлия регион с изобилие от плодове и орехи. Практиката на съществуване за сметка на такава диета води началото си от времената на стотицата на Калигастия, тъй като този обичай широко се разпространи и повлия на културата на хранене на много ображаващи племена, групи. Документ 68. Началото на цивилизацията. 6801-763,1 Пристъпваме към разказа за дългото и трудно развитие на човека започвайки с нивото, което съвсем малко се различаваше от животинското съществуване, продължавайки с изминаните от тогава векове и завършвайки с най-новата история, когато сред повишите човешки раси възникна настоящата, макар и несъвършена цивилизация. 6802-763,2. Цивилизацията е расова придобивка. Тя не е неотменимо биологично свойство. Поради това всички деца трябва да се възпитават в културна среда, а всяко ново младо поколение трябва отново да получава образование. Най-добрите качества на цивилизацията, научни, философски и религиозни, не се предават от едно поколение на друго като част от прякото биологично наследство. Тези културни постижения се запазват само благодарение на просветеното запазване на социалното наследство. 6803-763,3, началото на социалната еволюция, основана на сътрудничество, беше положено от учителите на Далматия Ив. в продължение на 300 000 години човечеството се възпитаваше в духа на представите за груповите видове дейност. Най-голяма полза от тези ранни социални учения извлече синята раса, известна полза, червената раса, а най-малка, черната. В последно време с най-голям социален прогрес се здобиха жълтата и бялата раси на Орантия. Едно предпазна социализация. 68.1.1.763.4 Обикновено в условията на такова общуване хората се научават да се отнасят един към друг добре, но по своята природа първобитният човек не беше изпълнен с братски чувства и стремеж към социални връзки със своите събратя. Древните раси по-скоро от собствен печален опит познаха, че единството е сила, именно този недостатък на естествена братска симпатия днес пречи за незабавното въплъщаване на братството на хората на Орантия. 6.8.1.2.763.5. Още в дълбока древност обединението стана от платата за оцеляването. Самотният човек беше безпомощен, ако нямаше племенен знак, потвърждаващ принадлежността му към групата, която задължително би отмъстила за всяко нападение над него. Даже във времената на Каин да бъдеш извън дома си сам и без какъвто и да е знак за групова принадлежност, означаваше да изложиш себе си на смъртна опасност. Цивилизацията се превърна в застраховка на човека от насилствена смърт, а застрахователната премия се изплаща при подчинение на многобройните правни изисквания на обществото. 6.8.1.3.763.6 По такъв начин основа на първобитното общество стана взаимната необходимост и голямата безопасност, която осигуряваше обединението. Развитието на човешкото общество протичаше на вековни цикли под действието на страха на хората пред изолацията и за сметка на тяхното принудително сътрудничество. 68.1.4.763.7 Първобитните хора бързо научиха, че групата е нещо неизмеримо по-стабилно, отколкото простата сума от съставящите я компоненти. Действайки съгласувано, 100 човека са способни да преместят огромен камък, 20 подготвени пазители на реда са способни да удържат разярена тълпа. И за това обществото се образува не от простото числено обединение, а като резултат от организация на разумно сътрудничещи си хора. Но сътрудничеството не е природна черта на човека, той се учи на сътрудничество от страх и едва по-късно открива, че то е изключително благоприятно за преодоляване на трудностите на времето и за предпазване от предполагаемите опасности на вечността. 6.8.1.5.764.1 Така народите, създали първобитно общество още в дълбока древност, постигнаха големи успехи в покоряването на природата, точно както и в защитата против другите хора, те притежаваха по-добри възможности за оцеляване, за това независимо от многобройните спадове в своето развитие цивилизацията на Орантия неизменно прогресира. Именно благодарение на това, че обединението повишаваше вероятността за оцеляване, многобройните груби грешки, извършени от човека до сега, не можаха да спрат или разрушат човешката цивилизация. 68.1.6.764.2. Това, че съвременното културно общество е относително ново явление, убедително се демонстрира с примера на запазилите се до днес примитивни социални условия, характерни за австралийските аборигени и африканските бушмени и пигмеи. Сред тези изостанали народи се наблюдават признаци за първобитната групова връжда, личната подозрителност и други във висша степен антисоциални черти, които са толкова типични за всички първобитни раси. Тези жалки останки от асоциалните народи на древността красноречиво свидетелстват за това, че природните индивидуалистични наклонности на човека не могат да представляват конкуренция на посилните и могъщи организации и обединения, присъщи на социалния прогрес. Тези изостанали и недоверчиви антисоциални раси, говорещи на различни диалекти през всеки 50 до 100 км, нагледно демонстрират в какъв свят щяхте да живеете днес, ако не бяха обединените учения на телесния персонал. На планетарния принц и по-късните усилия на адамическата група за. Расовите усъвършенстватели. 6817764,3 съвременният израз назад към природата е невежо заблуждение, вяра в съществувалият някога митичен златен век. Единственото основание за легендите за златния век е историческият факт за съществуването на Далматия и Едем. Но тези усъвършенствани общества бяха далеч от реализацията на утопичните мечти. 2. Факторите за социално развитие. 68.2.1.764.4 Цивилизованото общество се появи в резултат от най- Отдавнашните стремежи на човека да преодолее своята неприязън към изолацията. Наистина това незадължително означава взаимна любов и днешното бурно състояние на някои примитивни групи дава нагледна представа за това през какво е трябвало да преминат древните племена. Но макар че отделните индивиди да могат да се сблъскват и борят един с друг и макар че самата цивилизация може да се нарече аморфна маса, състояща се от стремежи и борба, тя свидетелства за искрена устременост, а не за мъртвото еднообразие на застоя. 6822764,5, макар че нивото на умствените способности оказва. Голямо влияние върху темповете на развитие на културата, основното предназначение на обществото се заключава в това да намали фактора на риск в живота на индивида и обществото да се развива толкова бързо, колкото му се отдава да намали страданията и да увеличи фактора на удоволствието. Така целият социален организъм бавно се придвижва към подготвената от съдбата цел унищожаване или продължаване на живота, в зависимост от това дали тази цел е самозащита или самоудовлетворение. Самозащитата поражда обществото, докато прекомерното самоудовлетворение разрушава цивилизацията. 764,6 Обществото се занимава с запазване на вида, самозащита и самонаслаждение, но самосъзнанието е достойно да стане непосредствена цел на много културни групи. 6.8.2.4.765.1 Само с присъщия на човека се таден инстинкт едва ли може да се обясни появата на такава социална организация като тази, която съществува по-настоящем на Орантия. Макар тази стадност да лежи в основата на човешкото общество, значителен дял за социалността на човека и негово постижение. Две основни движещи сили, които спомогнаха за древното обединяване на хората, бяха потребността от храна и половото влечение. Тези инстинктивни подбуждащи мотиви обединяват човека със света на животните. Две други чувства, които сближаваха хората и ги удържаха заедно, бяха чеславието и страха, по-специално страха пред духовете. 6825765,2. Историята е не повече от летопис за многовековната борба на човека за препитание. Първобитният човек мислеше само тогава, когато беше гладен, създаването на запаси от храна за него беше първият акт на самоотречение, самодисциплина. С развитието на обществото отоляването на глада престана да бъде единствения стимул за обединение. Множеството други видове глад, множество други потребности, появата на многобройни духовни интереси, всички това водеше към по-тясно обединяване на човечеството. Но прекомерно бързият растеж на мнимите човешки потребности заплашва да преобърне съвременното общество. Западната цивилизация на 20 век изнемогва под страшния товар на разкоша и прекомерното умножаване на човешките желания и духовните интереси. Съвременното общество изпитва напрежение на един от най-опасните свои етапи, за който се характерни широко взаимодействие и сложна взаимозависимост. 6.8.2.6.765.3. Социалното въздействие на глада, щеславието и страха пред духовете беше постоянно, но половото удовлетворение беше временно и нередовно. Само половото влечение не можеше да накара първобитните мъже и жени да поемат върху себе си тежкия товар по запазването на семейството. Древното семейство се крепеше на половото безпокойство на мъжете, лишено от честото удовлетворение и на преданата майчинска любов на жените, любовта, която тя в определена степен споделя с съмките на висшите животни, Присъствието на безпомощното дете определи бързата диференциация на заниманията на мъжете и жените, жената беше принудена да живее на постоянно място, където можеше да обработва земята. И от най-дълбока древност се смяташе, че домът е там, където е жената. 765,4, Така жените от рано станаха неотделими от развитието. На социалната система, не толкова поради преходното полово влечение, колкото вследствие на потребностите от храна, жената беше важен партньор в самоосигуряването. Тя снабдяваше с храна, беше като животно затоварене, а също и компаньон, понасящ и най-грубото отношение без бурно негодование, и в допълнение към всички тези желателни качества, тя винаги беше редом, като средство за полово удовлетворяване. 6.8.2.8.765.5 Почти всичко, което има непреходна ценност за цивилизацията, води своето начало от семейството. Семейството беше първата миролюбива група, мъжът и жената се учеха да разрешават своите противоречия и едновременно приучваха към мирни занятия своите деца 682-765,6 Функцията на брака в еволюцията, осигуряване на Съществуването на расата е не само реализация на личното щастие. Истинските цели на семейството са самозащитата и продължаването на рода. Самонаслаждението е несъществено, то е необходимо само като стимул, осигуряващ половата връзка. Природата изисква Оцеляване, но постиженията на цивилизацията продължават да повишават удоволствията в брака и удовлетворението от семейния живот. 68210765,7, ако по понятието тщеславие включва гордост, честолюбие. И чест, то тогава ние ще видим как тези качества не само помагат за образуването на човешките обединения, но и как задържат хората заедно, тъй като такива чувства губят всякакъв смисъл, ако няма аудитория, пред която да могат да бъдат демонстрирани. Щеславието бързо се съедини с останалите чувства и подбуди, изискващи социална арена, на която да могат да се проявяват и удовлетворяват. Именно тази група чувства породи всички видове изкуства, ритуали и всички форми на спортни игри и състезания. 6.8.2.1.1.766.1. Щеславието внесе огромен принос в създаването на обществото. Но по-настоящем, времето на появата на тези откровения, заблужденията на самовлюбеното поколение заплашва да погуби, да унищожи цялата сложна структура на високоспециализираната цивилизация. Вместо потребностите от препитания отдавна вече дойде потребността от наслаждения. Оправданите социални цели за самоосигуряване бързо се трансформират в ниски и заплашващи форми на самонаслаждение. Самоосигуряването създава обществото, необузданото. Самонаслаждение неизбежно разрушава цивилизацията. 3. Социализиращото въздействие на страха. Пред духовете, 683-1, 766,2. Примитивните желания доведоха до появата на изходното общество, но страхът пред духовете го сплоти и внесе в него свърхчовешки елемент. Обичайният страх беше физиологичен по своята природа, страхът от физическата болка, неотоленият глад или някакво земно бедствие, що се отнася до страха от духовете, това беше нов и възвишен вид страх. 6.8.3.2. 766.3. Може би най-важният отделно взет фактор в еволюцията на човешкото общество бяха сънищата, в които се появяваха духове, Изобщо сънищата прекомерно тревожеха съзнанието на примитивния човек, сънищата с видения на духове довеждаха древния човек до истински ужас, хвърляйки хората в обятията им в доброволен и искрен стремеж да се обединят за взаимна защита от смътните и невидими, измислени опасности на света на духовете. Сънищата с духове станаха едно от първите различия на разума на човека от разума на животните. На животните е непозната образната представа за живота след смъртта. 6833 766,4 освен страха пред духове, в основата на обществото лежаха най-важните потребности и най-съществените биологични подбуди. Но страхът пред духовете стана новият фактор на цивилизацията, представлявайки вид страх, който оставя далеч назад елементарните потребности на индивида и значително превъзхожда даже стремежа към запазване на групата. Страхът пред душите на починалите доведе до появата на нов и поразителен вид страх, това беше довеждащият до паника ужас, който спомагваше за превръщането на неопределения социален принос на първобитния. Човек е в по-дисциплинираните и по-добре управляеми групи на древния свят. Чрез суеверен страх пред въображаемото и свръхестественото тази безсмислена суеверност, до сега не напълно изчезнала, подготви човешкия ум за откриването на истината, че началото на мъдростта е страха пред Господ. Безпочвените страхове на еволюцията трябва да се изместват от благоговението пред Божеството, благоговение, което се внушава от откровението. Древният култ, основан на страха пред духовете, стана могъща социална връзка и от онези отдавнашни времена човечеството в по-голяма или по-малка степен се стреми към придобиването на духовност. 6834766,5, гладът и любовта се единяваха хората, щеславието и страха ги удържаха заедно. Но само едните влияния, без съдействащите на мирното развитие и откровения, са неспособни да противостоят на напрежението, към което водят битуващите в човешките обединения подозрителност и раздразнителност. Без помощта на свръхчовешките сили, възникващото в обществото напрежение, достигайки определен предел, довежда до взрив и съвкупността на същите тези мобилизиращи социални фактори – глад, любов, щеславие и страх – въвлича обществото във война и кръвопролития. 6835766,6 стремежът на човечеството към мир не е природен дар. Той възниква от ученията на бългооткровената религия, от съвкупния опит на прогресивните раси, но повече от всичко, от ученията на Исус, принцът на мира. 4. Еволюцията на нарите. 6841-767,1. Всички съвременни социални институции се появиха в резултат от еволюцията на първобитните обичаи на вашите предци, диваците. Днешните структури са видоизменените и развити обичаи на миналото. Това, което за индивида е навика, за групата е обичая, груповите обичаи се превръщат в народни или племенни традиции, в обществени структури. От тези древни източници водят своето незабележимо начало всички съвременни институции на човешкото общество. 6842-767,2. Необходимо е да изясним, че нравите се появиха в опит. Да се съгласува живота на групата с условията на съществуване на масата, нравите станаха първият социален атрибут. И всички тези племенни реакции възникнаха от опита да се избегнат болката и униженията при едновременния стремеж към удоволствие и власт. Произходът на груповите традиции, както и възникването на езиците, винаги е безсъзнателно и непроизволно и за това винаги е покрито стайна. 6.8.4.3.767.3 Страхът пред духовете доведе първобитния човек до Представите за свръхестественото и така създаде порочната основа за тези мощни социални въздействия на етиката и религията, които на свой ред от поколение на поколение пазеха неприкосновени нравите и обичаите. Вярата в ревнивото отношение на мъртъвците към обичаите, които те са следвали при живе, беше този фактор, който в дълбока, Древност доведе до формирането и укрепването на нарите. Смяташе се, че починалите сурово ще накажат тези жири, които се осмеляват да се отнасят с безгрижно презрение към жизнените норми, почитани от тези мъртвци по време на живота им в плът. Най-добрата иллюстрация на това е днешното почитание към предците, оказвано сред жълтата раса. Появилата се по-късно примитивна религия, укрепвайки нарите, значително усили страха пред духовете, но прогресиращата цивилизация все повече освобождава човечеството от веригите на страха и робството на суеверията. 684-767,4 до появата на учителите в Далматия с тяхното възпитание, освобождаващо от предразсъдъците и разширяващо кръгозора. Древният човек оставаше безпомощна жертва пред ритуалните обичаи, първобитният дивак го обкръжаваха безкрайни обреди. Каквото и да правеше, от сутрешното събуждане до нощното потопяване в сън в своята пещера, всичко трябваше да се изпълнява строго по правилата, съгласно племенните традиции. Той беше роб напълно подчинен на обичая, в неговия живот нямаше нищо свободно, непроизволно или самобитно. Отсъстваше естествения прогрес към по-висок интелектуален, нравствен или социален живот. 6.8.4.5.767.5 Древният човек се задържаше стабилно във властта на обичая, дивакът беше истински роб на навика. Но от време на време се появяваха хора, които отклонявайки се от стереотипа намираха в себе и мъжеството да предложат нов начин на мислене и посъвършен принос в живота. И все пак инертността на първобитния човек е биологична аварийна спирачка, предпазваща го от внезапното пропадане в пагубната неприспособеност, към която води твърде бързото развитие на цивилизацията. 6846767,6, но тези обичаи не са абсолютно зло, тяхното развитие трябва да продължава. Цялостната промяна и радикалното изменение на обичаите има почти съдбовни последствия за самото съществуване на цивилизацията. Обичаят винаги биваше тази нишка, която укрепваше цивилизацията. Историческият път на човека е послан с остатъците от отхвърлените обичаи и остарелите обществени практики. Но нито една цивилизация, отказваща се от своите традиции, не се запази, освен ако като смяна на старите обичаи не идваха по-добри и по-целесообразни. 7677 Запазването на обществото зависи на първо място от постепенната еволюция на неговите нрави. Такъв процес възниква от желанието да се експериментира, новите идеи неизбежно започват да конкурират старите. Прогресиращата цивилизация освоява посъвършени идеи и се запазва, съответно времето и обстоятелствата, пробират по-приспособената група. Но от това не следва, че всяко изменение в човешкото общество винаги е било към по-добро. Не, далеч не е така. Защото в продължение на дългото и трудно развитие на орантийската цивилизация, прогресът многократно се сменяше с регрес. 5. Методите за използване на земята като средство за съществуване 6. 8. 5. 1. 768,1 Земята е етапа на обществото, а хората, актьорите, и човек трябва вечно да приспособява своята игра към състоянието на Земята. Еволюцията на нравите зависи от осигуреността с Земя. Това е така колкото и да е трудно за вас постигането на тази истина. Методите за използване на Земята от човека, т.е. наличните средства за съществуване и нивото на живота съответстват на съвкупността от народните представления, на нарите. А съвкупността на приспособения човек към изискванията на живота съответства на, на нивото на неговата култура. 6.8.5.2.768.2. Първите културни общества възникнаха по край реките на източното полукълбо и в своето развитие цивилизацията премина през четири най-важни етапа. 6853-768,31. Стадият на събирането Принудителното въздействие на глада доведе до появата на първия вид промисъл примитивното събиране. Понякога опашката от подтиквани от глад хора, събиращи храна, достигаше 15 км дължина. В развитието на културата това беше стадии на примитивно номадство, такъв начин на живот се запази сред африканските бушмени. 6.8.5.4.768.4.2 Стадият на ловуване Изобретяването на ловни Оредия позволи на човека да стане ловец и така в значителна степен да се избави от робската зависимост от храната. Разумният андонит, сериозно наранил в боя своя юмрук, повторно откри възможността за използването на тоягата вместо ръка, а на конечника от твърд кремък, привързан към нея с жили, вместо юмрук. Много племена самостоятелно правеха подобни открития и появата на разнообразни. Чукове стана един от най-важните етапи в развитието на човешката цивилизация. По-настоящем някои австралийски аборигени почти не са напреднали от този стадий. 68 7685 Хората от синята раса бяха прекрасни ловци и трапери, преграждайки реките те ловяха голямо количество риба, изсушавайки извишъка за зимата. За улов на дивеч се използваха много видове остроумно направени примки и капани, но по-примитивните раси не ловуваха големи животни. 68 5 6, 768, 6 3. Стадият на чергарското скотовътство. Този етап от цивилизацията стана възможен благодарение на опитомяването на животни. Като пример за народи, които започнаха да се занимават с чергарство в по-късните времена, могат да послужат арабите и африканските аборигени. 6857768,7 Чергарското скотовътство доведе до понататъчно намаляване на робската зависимост от храната, човекът се научи да живее за сметка на прираста на капитал, увеличаването на главите на своето стадо. Той имаше повече свободно време, което му позволяваше да повишава своята култура и да постига нови успехи. 6.8.5.8.768.8 7688 На предишните стадии мъжете и жените си сътрудничаха взаимно, но разпространяването на скотовътството понижи жената до положението на рубиня. Преди това мъжете трябваше да осигуряват животинската храна, а жените – растителната. Затова, когато човекът влезе в ерата на чергърското скотовътство, достоинството на жените съществено спадна. На жената. Както и преди и кратко се налагаше тежко да се труди, отглеждайки, необходимите за живеене зеленчуци, докато на мъжа беше достатъчно. Само да отиде до своето стадо, за да си осигури изобилие от животинска храна. Така мъжът стана относително независим от жената и в продължение на целия период на чергарство положението на жената постоянно се влушаваше. Към края на тази ера тя почти не се отличаваше от животното, чието задължение беше да работи и да произвежда потомство, подобно на това, както добитъкът трябваше да работи и създава своите малки. Мъжете от епохите на чергарското скотовътство обичаха много своите животни, толкова по-обидно беше, че в тях не се появиха по-дълбоки чувства към своите жени. 6859769,14. Стадият на земеделието. Тази ера настъпи с появата. На културните растения и представлява виш тип материална цивилизация. И Калигастия и Адам отделяха голямо внимание на обучението по градинарство и земеделие. Адам и Ева бяха градинари, а не пастири и в тези дни градинарството беше по-прогресивният вид култура. Отглеждането на растения облагородява всички човешки раси. Земеделието с повече от 4 пъти повиши всемирната осигуреност с земя. 6.8.5.1.0.769.2 Занимаването с селско стопанство може да се съчетава с по-древното скотовътство. Когато всичките три стадия съвпадат, мъжете ловуват, а жените обработват земята. 6.8.5.1.1.769.3 Между скотовътците и обработващите земята винаги са възниквали триения. Ловците и скотовъците се отличават с воинственост, на земеделеца е по-свойствено миролюбието. Връзката с животните предполага борба и сила, връзката с растенията внушава търпение, внушава мир и покой. Селското стопанство и промишленото производство са мирни занятия. Но тяхната слаба страна, както и на световни видове обществена дейност, се заключава в еднообразието и монотонността. 68, 5, 1, 2 7694 от стадия на ловуването, през стадия на скотовътството, човешкото общество стигна до земеделския стадий на селското стопанство. И всеки етап на постепенно развиващата се цивилизация се съпровождаше с намаляване на чергарството. Човекът ставаше все по-уседнал. 3 7695 по настоящен промишлеността допълва селското стопанство, в резултат на което се усилва урбанизацията на обществото и в него се появяват все повече неаграрни класи, но промишлената ера ще бъде обречена, ако нейните лидери не осъзнаят, че даже най-висшите социални постижения трябва винаги да стоят на стабилен сълскостопански фундамент. 6. Еволюцията на културата 6861769,6 Човекът е създание на Земята, дете на природата. Колкото и упорито да се опитва да се освободи от Земята, в края на краищата винаги го чака поражение. Прах си и в прахта ще се върнеш, е буквална истина за цялото човечество. Основната борба на човека е била, е и ще бъде, борбата за земя. Първите социални обединения на първобитния човек са се създавали, за да спечелят тази борба. Осигуреността с земя лежи в основата на всяка обществена цивилизация. 6862769,7 С помощта на разумното използване на занаятите и науката, човекът се здоби с увеличаване на добилите. В това време в известна степен започна да се контролира естествения приръст на населението. Така се появиха средствата и свободното време, необходими за създаването на културна цивилизация. 6863769,8 Човешкото общество се управлява от закон, съгласно който броят на населението е право пропорционален на развитието на методите за използване на земята и обратно пропорционален на съществуващото ниво на живота. По цялото продължение на този ранен период, още в по-голяма степен, отколкото сега, законът за търсенето и предлагането определяше приблизителната ценност на човека и земята. Във времената на излишък на земя, свободни територии, потребността от хора беше огромна, което съществено повишаваше ценността на човешкия живот, загубата на живот беше голямо нещастие. В периодите на недостиг на земя и свързаната с това пренаселеност, сравнителната ценност на човешкия живот спадна и за това войните, гладът и епидемиите предизвикваха по-малко безпокойства. 68, 6 6-4, 770,1, когато добиват от земята спада или броят на населението нараства, се възобновява неизбежната борба, на повърхността се проявяват най-лошите от човешките качества. Повишаването на добивите от земята, развитието на занаятите и намаляването на броя на населението, всичко това помага за развиване на най-добрите страни на човешката природа. 6865-770,2. Животът на ръба разкрива в човека неговите неквалифицирани страни, изящните изкуства и истинският научен прогрес, точно както и духовната култура. Най-успешно се развиват в големите центрове при условие, че се осигуряват със селско и промишлено население, броят на което е малко по низко от нивото на осигуреност на Земята. Градовете винаги умножават могъществото на своето население, за добро или за зло. 6866 770,3 Размерът на семейството винаги се е управлявал от нивото на живота. Колкото е по-високо това ниво, толкова е по-малко семейството, чак до постигане на постоянен статут или до постепенно измиране. 6867-770,4 Във всички векове моралните и социални норми влияеха. На качеството на запазилото се население, в контраст с неговото просто количество. Местните класови норми пораждаха нови социални касти, нови нрави, ако тези норми прекалено се усложнят или започват да се отличават с прекомерна разточителност, те бързо се превръщат в самоубийствени. Кастата е пряко следствие от високото социално напрежение, към което води острата конкуренция в условията на гъсто население. 6-8, 7705 Древните раси често прибягваха към различни мерки за Ограничаване ръста на населението Всички примитивни племена убиваха уродливите или хиларите младенци. Младенците момичета нерядко умъртвяваха, докато не се появи практиката за купуване на жени. Понякога удушаваха децата при раждането им, но най-често ги изхвърляха. Бащата на близнаци обикновено изискваше единия да бъде убит, тъй като се смяташе, че раждането на няколко деца е резултат от магиосничество или съпружеска невярност. При все това близнаците от един пол като правило биваха оставени живи. Макар, че понякога тази забрана за близнаците биваше почти повсеместна, тя беше чужда на андонитите, за тези народи раждането на близнаци винаги биваше смятано за щастлив знак. 686970,6 много раси усвоиха методи за прекъсване на бременността и тази практика широко се разпространи след въвеждането на табу за извънбрачно детераждане. Дълго време обикновено момичетата лишаваха младенците от живот, но в поцивилизованите групи майката на момичето прибираше незаконно родените деца при себе си. Много примитивни кланове бяха буквално изтребени в резултат от аборти и умъртвяване на новородените. Но независимо от повелите на обичая, изключително рядко се случваше децата да бъдат умъртвявани след кърмене от гърдата, твърде силна беше майчинската любов. 6861.0770,7, даже в 20 век се запазват останки от тези. Примитивни методи за контрол на тръждаемостта. Майките в едно от. Австралийските племена се отказват да кърмят повече от две или три деца. Сравнително до скоро едно от племената на човекояците изяждаше всеки пети младенец. Някои племена в Мадагаскар и до сега унищожават всички деца, родили се в определени нещастливи дни, което води до смърт на около 25% от всички новородени. 686 770,8 от световна гледна точка в миналото пренаселеността никога не е била голям проблем, но ако войните намалеят и науката все по-успешно се справя с заболяванията, в близко бъдеще тя може да доведе до сериозни трудности. В този случай тя ще стане огромно изпитание за мъдростта на световните лидери. Стигали на урантийските управители проницателността и смелостта, за да спомагат за разпространяването на нормалния, устойчив човек, а не на крайностите, свръхнормално и рязко повишаване на броя на субнормални хора. Следва да се помага на нормалния човек, той е гръбнакът на цивилизацията и расовият източник на гениални мутанти. Субнормалният човек трябва да се контролира от обществото, такива хора не бива да се раждат повече, отколкото това е необходимо за обслужването на най-простите операции в промишлеността, за изпълняването на такива задачи, които изискват ниво на разум превишаващо нивото на животинския разум, но които по силата на своята примитивност, биха означавали истинско робство за повишите човешки типове. 6.8.6.1.2.771.1, Представено от Мелхиседек, някога пребивавал на Урантия. Книгата Урантия. Документ 68 части съдържание. Документ 70. Документ 69. Първобитните човешки. Институции. 6901 772,1 в емоционално отношение човекът превъзхожда своите животински предци със своята способност да възприема хумора, изкуството и религията. В социално отношение човекът демонстрира своето превъзходство с това, че създава уръдия на труда, способен е да общува и да изгражда социални институции. 6.9.0.2.772.2. Когато в течение на продължително време при хората се запазват социални групи, то в подобни маси винаги възникват определени направления на дейността, които прерастват в институции. Както показва опитът, повечето човешки институции облегчават труда и едновременно с това в една или друга степен спомагат за укрепване на груповата безопасност. 6.9.03.772.3 Цивилизованият човек много се гордее със своята репутация, устойчивост и преемственост на съществуващите институции, но всички те са не повече от съвкупност от нравите на миналото, които се запазваха с помощта на табута и се облагородяваха. От религията Такова наследство ставаше традиция, а традициите съответно се превръщаха в установени практики. 1. Основните човешки институции. 6911772,4 Всички човешки институции служат на определена социална потребност, минала или настояща, независимо от това, че тяхното хипертрофирано развитие неизбежно принизява значимостта на отделния човек, оставяйки в сянка неговата личност и потискайки инициативата. Човекът следва да контролира своите институции, а не да позволява на тези творения на прогресиращата цивилизация да го подчиняват на себе си. 6912-772,5. Човешките институции се делят на три основни класа. 6913-772,6-1. Институциите по самоосигуряване. Тези институции включват онези видове дейности, които се диктуват от глада и от свързания с него инстинкт за самосъхранение. Тук влизат промишлеността, правото на собственост, завоевателните войни и целият регулативен механизъм на обществото. Рано или късно инстинктът на страха поощрява появата на тези институции за оцеляване за сметка на табутата, устройството и религиозните санкции. Но страхът, невежеството и суеверията изиграха важна роля в изначалната поява и последващото развитие на всички човешки институции. 6.9.1.4.772.7.2 Институциите за запазване на вида. Това са такива обществени учреждения, които възникват от половата потребност, майчински инстинкт, както и от повишите и фини чувства. Те обхващат социалните гаранции на семейството и училището, семейния живот, образованието, етиката и религията. Тук влизат брачните обичаи, отбранителните войни и създаването на семейно огнище. 6, 9, 1, 5, 772, 8, 3. Институциите за самонаслаждение това са такива обичаи, които произлизат от щеславните наклонности и чувството за собствено достоинство, те включват стила, облеклото и украшенията, нормите на поведение, войните за търсене на слава, танците, развлеченията, игрите и другите форми за чувствено удовлетворение. Но цивилизацията никога не е пораждала специални институции за самонаслаждение. 6.9.1.6.773.1. Между тези три групи видове обществена дейност съществува тясна взаимовръзка и взаимозависимост. Наурантиите представляват сложна организация, която функционира като единен обществен механизъм. 2. Зараждането на промишленото производство. 6.9.2.1.773.2. Първобитната промишленост постепенно възникна като гаранция срещу ужасите на глада. Още в дълбока древност човекът започна да се учи от животните, в плодоносна година да се запасява с храна за черни дни. 6.9.2.2.773.3 Преди древният човек да стане пестелив и да се появи примитивна промишленост, обичайната участ на племето бяха решенията и страданията. В древността човекът беше принуден да се бори за храна с целия животински свят. Тежестта на конкуренцията неизменно изтегля човека до нивото на животното, бедността е неговото естествено и преобладаващо състояние. Богатството не е природен дар, то е резултат от труд, знания и организираност. 692373,4 Първобитният човек бързо осъзна предимството на Обединението. Обединението водеше към организация, а първото следствие на организацията стана разделението на труда, което веднага доведе до економия на време и материали. Това разделение на труда беше следствие от принудителната адаптация, пътя на най-слабото съпротивление. Първобитните диваци никога не работеха с радост и желание. За тях подчинението се диктуваше от необходимостта. 6, 9, 2, 4, 773,5. Първобитният човек не обичаше тежкия труд и ако не го. Грозеше сериозна опасност, той не бързаше. Времевият фактор на труда. Представата за извършването на определена работа за определен промеждутък от време е изцяло съвременно понятие. Древните хора никога не бързаха. Само двойното въздействие на напрегнатата борба за съществуване и постоянно растящото ниво на живот приучи пасивните по природа древни раси на трудолюбие. 773,6. Трудът и творческият замисъл отличават човека от животните, чието усилия в основата си са инстинктивни. Необходимостта да се труди е висша благословия за човека. Всички членове от персонала на Планетарния принц работеха, те направиха много, за да облагородят физическия труд на Урантия. Адам беше. Градинар, богът на юдеите се трудеше, той беше всеобщият създател и вседържител. Древните юдеи бяха първото племе, превърнало трудолюбието в висша ценност, първият народ, провъзгласил, който не работи, няма да яде. Но много от световните религии се върнаха към древния идеал за безделие. Юпитер беше голейджия, а Буда се превърна в съзерцателен поклонник на незайтоста. 6 9 2 7737 Сангикските племена, които обитаваха отвъд пределите на тропиците, се отличаваха със сравнително трудолюбие. Но борбата между ленивите фанатици на магията и прозорливите поборници на труда се проточи дълго, много дълго. 6 7738 Първата поява на човешката предвидливост беше насочена към поддържането на огъня, водата и храната. Но първобитният човек беше роден авантюрист. Той винаги искаше да получи нещо даром и твърде често в продължение на тези древни векове успехът, постиган в резултат на старателен труд, се приписваше. На магически сили. Магиосничеството неохотно отстъпваше място на. Прозорливостта, самоотвържеността и трудолюбието. 3 разделението на труда. 6.9.3.1.773.9. 773,9. Разделението на труда в първобитното общество се. Определяше от начало от естествени, а в последствие от социални фактори. Първоначалното разделение на труда изглеждаше последния начин. 693 774,1-1. Специализация по полов признак. Работата на жените се определяше от наличието на дете. По своята природа жените обичат децата повече в сравнение с мъжете. Така жените започнаха да изпълняват рутинна работа, а мъжете станаха ловци и войни с ясно разграничени периоди на труд и почивка. 6 9, 3, 3 774,2. В течение на всички векове съществуваха табута, задържащи жената в строго определени рамки. Мъжът пределно егоистично избираше за себе си най-приятната работа, оставяйки най-тежкия ежедневен труд на жената. Ако мъжът винаги се е срамувал от женския труд, то жената с готовност изпълняваше мъжката работа. Но колкото и да е странно, и мъжете, и жените се трудеха съвместно над създаването и устройването на своя дом. 6.9.3.4.774.3.2 Изменения вследствие възрастта и болестите. Тези различия обословиха още един вид разделение на труда. Още в дълбока древност на старците и сакатите се налагаше да се занимават с направата на уръдия на труда и уръжия. По-късно започнаха да ги насочват към строителство на уросителни съоръжения. 6 9, 3, 5, 774, 4, 3. Диференциация по религиозен признак. Шаманите бяха първите освободени от физически труд хора. Те станаха първата професионална класа. Ковачите бяха не голяма група, конкурираща се с шаманите като вълшебници. Способността на ковачите да обработват метарите караше хората да се страхуват от тях. Съществуването на тенекеджии, бели ковачи и специалисти по обработката на железата, черни ковачи, сложи началото на древната вяра в бялата и черната. Магия, което в последствие породи суеверната представа за добри и зли призраци, добри и зли духове. 6936774,5 ковачите станаха първата нерелигиозна група, получила особени привилегии. Смяташе се, че по време на война те запазват неутралитет, и тази допълнителна незаетост доведе до това, че като класа те се превърнаха в политически дейци на първобитното общество. Но грубите злоупотреби на ковачите със своите привилегии предизвикаха всеобщата ненавист, от което незабавно се възползваха шаманите за разпалване на ненавист към своите конкуренти. В това първо съревнование на науката с религията победи религията, суеверията. Изгонени от селото в покрайнините на селището, ковачите откриваха там ханове, първите ресторанти, 6937774,64. Господар и роб. Следващата диференциация на труда възникна от отношенията между победител и победен, което доведе до възникването на робство. 774,75. Диференциация по физически и умствени способности. Понататъчното разделение на труда стана вследствие в родените различия между хората, тъй като хората не се раждат еднакви. 6939 774,8 Първите занаятчи бяха каменоломци и каменари, следващи станаха ковачите. По-късно получи развитие груповото разделение на труда, цели семейства и кланове се посвещаваха на определен занаят. Една от най-древните касти, жреците, без да смятаме племенните шамани, се появи в резултат от суеверното. Възвисяване на семейство, чието членове бяха изкусни изготвители на мечове. 69310774,9 Първите специализирани групи станаха износителите на камен на сол и гранчарите. Жените изготвяха проста керамика, мъжете декоративна. В някои племена с шиенето и такачеството се занимаваха жени, в други мъже. 69311774,10 Първите търговци бяха жени, тях често ги използваха като шпиони, за които търговията носеше второстепенен характер. Търговията бързо се разширяваше, а жените играеха ролята си на посредници, работнички на акорд. След тях се появи класата на посредниците, вземащи за своите услуги определен процент, т.е. получаващи доход. Размерът на стокообмена между различните групи доведе до търговия, а вследствие обмена на стоки се появи обмен на квалифицирана работна сила. 4. Възникването на търговията 6, 9, 4, 1, 775, 1 както след насилствения брак дойде бракът по сметка, така и заграбванията се смениха с разменна търговия. Но древната практика на безсловесен обмен и покъсната търговия с помощта на съвременните обменни методи се разделяше от продължителен период на пиратство. 6.9.4.2.775.2. Първата разменна търговия проведоха въоръжени търговци, оставили своите стоки на неутрално място. Жените, Организираха първите пазари, те станаха най-древните търговци и това беше така, защото те пренасяха товарите, мъжете бяха войни. Още в дълбока древност се появи търговският тезгях, стена, достатъчно широка, за да не даде на продавачите и купувачите да използват един против друг оръжие. 6-9-4-3-775,3 на такива пазари постаряха идол, охраняващ складовете със стоките, предназначени за обикновена обменна търговия. Тук нямаше кражби, да се отнесе някаква стока беше възможно, само като я замениш или закупиш, с такъв идол стоката винаги се пазеше в неприкосновеност. Древните търговци винаги бяха безупречно честни към своите съплеменници, но смятаха за напълно допустимо да излъжат чуждоземец. Още в дълбока древност даже юдеите имаха отделен етически кодекс за общуване с друговерци. 6.9.4.4.775.4. Обикновеният обмен на стоки продължаваше в течение. На много векове, докато на свещеническите търговски площади не започнаха да се срещат невъоръжени хора. Такива площади се превърнаха в първите убежища и в някои страни станаха известни като мирни градове. Всеки изгнаник, добрал се до търговския площад, беше в безопасност. 6, 9, 4, 5, 775,5 първите единици за тегло бяха зърна от пшеница и други житни растения. Първото средство за обмен беше една риба или една коза. По-късно единица за стокообмен стана кравата. 6946775,6 началото на съвременната писменост положиха древните търговски записи. Първото литературно произведение на човека беше съдействащ за търговията документ, една реклама на Сол. Много древни войни се водеха за природни находища. Например, на Сол, Кремък и Метали. Първият официален междуплеменен договор се отнасяше до съвместното ползване на един залеж на Сол. В тези местности, за които важеше договорът, различните племена можеха дружелюбно и мирно да се отнасят едно с друго и да обменят идеи. 6, 9, 4, 7, 775,7 от пръчките послания, завързваните на връвчици възли, рисунъчното писмо, иероглифите и поясите вън развитието на писмеността доведе до появата на древни, съдържащи символи азбуки. Започвайки с първобитните димни сигнали, методите за изпращане на съобщения преминаха през стадия на куриерите, вестоносците, влаковете и самолетите, а също и на телеграфа, телефона и радиото. 6, 9, 4, 8, 775,8. Древните търговци разпространяваха по света нови идеи и усъвършенствани методи. Търговията, свързана с пътешествията, водеше към изследвания и открития. И всички тези фактори доведоха до появата на транспорта. Търговията беше великият цивилизатор посредством различни култури и подпомагане на тяхното. Взаимообогатяване. 5. Раждането на капитала. 6951775,9 Капиталът е труд, положен като отказ от настоящето в полза на бъдещето. Спестяванията представляват форма на защита и гаранция за поддържане на съществуването. Натрупването на запаси храна разви самоконтрола и създаде първите проблеми, свързани с капитала и труда. Този, който имаше храна и който беше способен да я защити от грабители, притежаваше явно предимство пред този, който нямаше храна. 6, 9, 5, 2, 77510 древният банкер беше най-доблесният човек в племето. При него се пазеха ценностите на цялата група и в случай на нападение в защита на неговото жилище се вдигаше целият клан. Така натрупването на личен капитал и групово богатство веднага доведе до появата на военна организация. В началото подобни мерки бяха предназначени за защита от чужди нападатели, но по-късно стана обичай да се поддържа необходимата подготовка на военната организация с помощта на набези над владенията и богатствата на съседните племена, 6953776,1 ето основните мотиви, които водеха до натрупване на капитал. 6954776,21 Гладът, съчетан с предвидливост. Запазването и съхраняването на храната означаваха власт и удобство за тези, чиято предвидливост беше достатъчна за осигуряване на бъдещите си потребности. Запасяването с храна беше необходима за страховка за в случай на глад и нещастие. И цялата съвкупност от първобитни нрави беше действително насочена към това, да помогне на човека да подчини настоящето на бъдещето. 6.9.5.5.776.3.2 Любов към семейството, стремеш да удовлетвориш потребностите на членовете на семейството си. Капиталът представлява запазване на собственост, за застраховане в случай на бъдещи потребности независимо от натиска на сегашните нужди. Част От такива бъдещи потребности може да има отношение към последващите поколения. 6956 776.43 Щеславие, желанието да демонстрираш увеличаване на личната собственост. Допълнителните дрехи бяха един от първите признаци на различието. Колекционирането още от пантивека стана предмет на човешка гордост. 6957 Положението стремежът да се постигне социален или политически престиж. Още в древността се появи имуществена аристокрация, правото на членство в нея зависеше от някои специални услуги, оказани от управителите, или се получаваше открито срещу пари. 6.9.5.8.776.6.5 Властта, сетръсното желание да станеш собственик. Отдаването под наем на ценности се използваше като средство за заробване, при което размерът на процентната ставка по заема в древността беше 100% годишно. Заемодателите се превръщаха в царе благодарение на постоянна армия длъжници. Крепостните станаха един от първите видове на трупва на собственост и в древността дълговото робство стигаше до там, че заемодателят се разпореждаше с тялото на длъжника даже след неговата смърт. 6.9.5.9.776.7.6 Страх пред духовете на мъртвите, заплащане на жреците за защита. Още в древните времена човекът започна да носи дарове на жреците, стремейки се да използва своята собственост за облегчаване на последващия живот. Така духовенството се средоточива. Ръцете си огромни богатства, жреците бяха главните капиталисти в древността. 69510776,87 Половото влечение желанието да си купиш една или няколко жени. Първата форма на търговия се заключаваше в разплащане с жени и се появи доста по-рано, отколкото разплащането с коне. Но търговията с наложници никога не доведе до прогрес обществото, такива операции бяха и си остават позор за расата, тъй като това едновременно пречеше на развитието на семейството и подриваше биологичното състояние на поразвитите народи. 69511776,98 Многобройни форми на самоудовлетворяване. Едни се стремяха към богатство, защото то носеше власт, други супорит труд натрупваха собственост, защото тя означаваше удобства. Древният човек, както и някои хора от по-късни времена, имаше склонност към изразходване на своите средства за предмети на разкоша. Първобитните раси се обличаха от опияняващите и наркотични вещества. 776,10 С развитието на цивилизацията в човека се появяваха нови стимули за натрупване на спестявания, към изначалната потребност от храна бързо се прибавяха нови желания. Бедността предизвикваше такова отвращение, че само за богатите се запазваше правото да отидат след смъртта си направо на небето. Собствеността беше на такава почет, че се смяташе за достатъчно да устроиш показен пир, за да изтриеш от своето име позорно лично петно. 777,1, още в древността на на богатство беше знак за социално различие. В някои племена отделни индивиди с години натрупваха собственост само за това, в един от празничните дни да я запарят или безвъзмезно да я раздадат на съплеменниците си и с това да направят впечатление. Това ги правеше велики хора. Даже съвременните народи се наслаждават на раздаването на коледни подаръци, а богатите хора имат огромни дарителски и образователни организации. Методите се изменят, но отношението на човека си остава непроменено. 6, 9, 5, 1, 4, 7772 При това не можем да не отбележим, че мнозина древни богаташи раздаваха значителна част от своето състояние поради страха, че ще бъдат убити от тези, които се домогваха до тяхното богатство. Нерядко състоятелните хора жертваха десетки от своите роби, за да демонстрират своето презрение към богатството. 695157,3, 777,3, макар че капиталът винаги проявяваше тенденция към освобождаване на човека, той съществено усложни социалната й. Промишлена организация Злоупотребата с капитала от страна на нечестните капиталисти не намалява факта, че той е основа на съвременното индустриално общество. Благодарение на капитала и изобретателността днешното поколение се ползва с по-голяма степен на свобода, отколкото което и да е от предишните. Това се констатира като факт, а не като оправдание на многото злоупотреби от страна на безразсъдни и егоистични владетели на капитала. 6. Значението на огъня за цивилизацията 6.9.6.1. 777.4. Първобитното общество с неговите 4 сектора. Производствен, регулативен, религиозен и военен, се създаде благодарение на огъня, животните, робите и частната собственост. 6962 Разпалването на огън веднага и навеки отдели хората от животните, огънят е основно изобретение или откритие за човека. Огънят позволи на хората да остават на земята нощем, тъй като всички животни се боят от огъня. Огънят помагаше на общуването след падането на мрака, той не само защитаваше от студа и дивите зверове, но се използваше и за защита от духовете. Отначало огънят се използваше повече като източник на светлина, отколкото на топлина. Много изостанали племена и днес се отказват да спят без горящ цялата нощ пламък. 777,6 огънят беше велик цивилизатор, позволил на човека за пръв път да бъде алтруист без ущърп за себе си. Един съсед даваше на друг тлеещ въглен, без нищо да обеднява. Домашният огън, за който следеше майката или голямата дъщеря, беше първият възпитател. Изискващ внимание и надежност. Древният дом беше непостройката. А семейството събрало се около огъня, семейното обмище. Когато синът създаваше ново семейство, той отнасяше със себе си главния от семейното обмище. 6.9.6.4.777,7, макар че Андон, първооткривателят на огъня, се умя да не го превърне в обект на поклонение, много от потомците на Андон се отнасяха към пламъка като към фетиш или дух. Те не се умяха да се възползват от санитарните възможности на огъня, тъй като се отказваха да изгарят отпадъците. Примитивният човек се боеше от огъня и винаги се стараеше да го умилостиви, така възникна. Опушването с тамян и посипването с благоволна пепел. При никакви обстоятелства древните хора не плюеха в огъня и никога не преминаваха между някого и горящия огън. За свещени се смятаха даже железният пирит и кремъкът, които се използваха за разпалване на пламъка. 6 9 6 5 777, 8, Да угасиш огъня значеше да извършиш грях и ако се запареше постройка, остаряха я да изгори. Пламъкът, горящ в храма или светилището, се смяташе за свещен. Никога не го остаряха да угасне, с изключение на това, че веднъж в годината, или след някакво происшествие, се запалваше нов огън. Жените биваха избирани за жрици за това, защото бяха пазителки на семейното огнище. 6.9.6.6.778.1 Древните митове за това как боговете дали на човека огъня се появиха от наблюденията на запалените от мълни и пожари. Тези свръхестествени представи станаха непосредствената причина за поклонението пред огъня, което на свой ред доведе до обичая, преминаване през огъня, традиции, запазили се до времето на Моисей. И до сега битува представата за преминаването през огън след Смъртта. Митът за происхода на огъня силно сковаваше древния човек и до сега си остава в символиката на парсейците. 6967-778,2 Огънят доведе до сготвянето на храната и определението, суровоядец, се превърна в насмешка. Приготвената храна надминаваше загубите на жизнената енергия, необходими за нейното преваряване, оставяйки на древния човек известна сила за развитието на социална култура, докато скотовътството, облегчавайки препитанието, позволяваше да се отделя време за обществена дейност. 6.9.6.8.778.3 Необходимо е да се помни това, че огънят откри пътя към обработката на метала и доведе до последващото откриване на силата на парата и съвременното използване на електричеството. 7. Използване на животните 6971 778,4 В началото целият животински свят беше враг на човека. На хората се наложи да се учат как да се защитават от зверовете. Отначало човекът се хранеше с животните, но по-късно се научи да ги опитомява и да ги кара да му служат. 6972 778,5 Опитомяването на животни възникна случайно. Диваците ловуваха стадни животни така, както американските индианци, бизони, Обкръжавайки стадото, те можеха да управляват животните и да ги убиват според необходимостта от храна. По-късно започнаха да организират клопки, което им позволяваше да улавят наведнъж цели стада. 6-9-7-3-778,6 Някои животни лесно се опитомяваха, но много от тях, например, слоновете, не се размножаваха в плен. По-късно беше открито, че някои видове животни се подчиняват на човека и се размножават в плен. Така одомашняването на животните се развиваше за сметка на селекцията, изкуство, постигнало огромен прогрес от времената на Далматия. 778,7 – Първото домашно животно стана кучето и трудният път. На неговото опитомяване започна, когато една от кучетата, целият ден неотстъпно следващо ловеца, буквално си тръгна за вкъщи заедно са. Него. От векове кучетата се използваха като храна, на лов, за придвижване или за дружеско общуване. Отначало кучетата умееха само да вият, но по-късно се научиха да лаят. Острият нюх на кучето породи представата за това, че той е способно да вижда духове, следствие на което започнаха култове за поклонение пред кучето. Стражевите кучета за пръв път позволиха на целия клан спокойно да спи през нощта. Тогава се появи обичаят да се използват стражеви кучета за защита на дома от духове, точно както и от материални врагове. Смяташе се, че когато кучето лае, се приближава звяр или човек, а ако вие, наоколо има духове. Даже сега мнозина вярват, че нощният кучешки вой предвещава смърт. 6975-778,8 Когато човекът беше ловец, той доста добре се отнасяше. Към жената, но след удомашняването на животните и смутовете, посети от бунта на Каригастия, много племена започнаха да се отнасят позорно към своите жени. Тяхното отношение твърде много напомняше отношението към своите животни. Жестокото отношение на мъжа към жената е една от най-мрачните страници от човешката история. 8. Владеенето на роби като фактор на Цивилизацията 6981-778,9 Първобитният човек без всякакви колебания поробваше своите другари. Жената стана първият роб, семейен роб. Човекът от епохата на чергърското скотовътство поробваше жената като ниш. Полов партньор Непосредствена причина за такъв вид полово робство беше намаляването на зависимостта на мъжете от жените. 6982-779,1 неодавна превръщането в роби беше жребият на тези. Военнопленници, които се отказваха да приемат религията на завоевателя. В подълбока древност пленниците ги изяждаха, измъчваха до смърт, принуждаваха ги да се бият един срещу друг, принасяха ги в жертва на духовете или ги заробваха. Владеенето на роби беше значителен прогрес в сравнение с масовите убийства и канибализъм. 6983 779,2 Поробването беше крачка напред в развитието на помилосърдно отношение към военнопленниците. Битката в Еи, по време на която бяха убити всички мъже, жени и деца, и само царят беше оставен жив за удовлетворяване на чеславието на победителя, е типичен пример за върваските убийства, с които се занимаваха даже смятащите се за цивилизовани народи. Нападението на Ток, Васанския цар, беше също толкова жестоко и опустошително. Юдеите напълно изтребиха своите врагове, вземайки като военна плячка цялата им собственост. Те наложиха на всички градове дан на страданието, убивайки всички мъже, но много са на тях. Племена, отличаващи се с по-малък племенен егоизъм, вече отдавна. Приемаха при себе си най-добрите пленници: 6, 9, 8, 4, 779,3 ловците, например, американските червени хора, не заробваха, те или приемаха, или убиваха пленниците. Владеенето на Роби не получи разпространение сред чергарите, на които не беше необходима малко работна сила. На война скотовътците, обикновено убиваха всички пленени мъже, отвеждайки в робство само жените и децата. Емоисеевите закони съдържаха подробни предписания, позволяващи жената да се превърне в пленница. Ако пленената жена не удовлетворяваше, тя можеше да бъде прогонена, но на юдеите не се разрешаваше да продават такива отхвърлени спътници в робство. Във всеки случай това беше най-малкото една прогресивна стъпка. Независимо от примитивните социални стандарти на юдеите, те значително превъзхождаха окружаващите ги племена. 6, 9, 8, 5, 779,4 Скотовъците бяха първите капиталисти, техните стада, Представляваха капитал, а те живееха от процентите естествения прираст. И те не бяха склонни да поверяват грижите за своето богатство на роби или жени. Но в последствие те започнаха да залавят пленени мъже, заставяйки ги да обработват земята. Такъв е происходът на крепостните хора, прикрепени към земята. Лесно беше да научиш африканците да обработват земята, затова те станаха велика, незаменима за роби раса. 6986779,5. Владеенето на роби е неотменимо звено в развитието на човешката цивилизация. То стана този мост, през който обществото се придвижи от хаоса на празнутата към реда и цивилизованата дейност. То накара изостаналите и лениви народи да работят, осигурявайки по такъв начин богатството и свободното време, необходими за прогреса на поразвитите раси. 6987 779,6. Институцията на владеенето на Роби и застави човека да създаде регулативен механизъм на първобитното общество. То доведе до появата на първите форми на управление. Владеенето на Роби, изискващо твърдо регулиране. В средновековна Европа практически изчезна предвид неспособността на феодарите да управляват робите. Изостаналите племена от древността, такива като днешните австралийски аборигени, никога не са имали роби. 6988779,7. Разбира се, владеенето на Роби означаваше обнетяване, но именно в училищата на гнета човекът се учеше трудолюбиво. В края на краищата Робите започнаха да се ползват от благата на поразвитото общество, което те толкова неохотно помагаха да се създаде. Владеенето на Роби създава организация, водеща към културни и социални постижения, но скорото незабелязано прояжда обществото отвътре, превръщайки се в най-тежката от всички разрушителни социални болести. 6 779,8. Благодарение на откритията на съвременната техника робството остана в миналото. Владеенето на Роби, както и многоженството, отмира, защото е неизгодно. Но внезапното освобождаване на голяма маса Роби винаги е било гибелно. Постепенното им освобождаване е свързано с по-малко беди. 698 Днес хората не са социални роби, но хиляди от тях допускат поради амбиции да заробят себе си в робството на ямата на дълговете. Принудителното робство се смени с посъвършена форма и нова индустриална зависимост. 698 780,2. Макар че идеално обществото е всеобщата свобода, никога не следва да търпите безделието. Всеки здрав човек трябва да изпълнява поне такъв обем от работа, който е необходим за неговото самоосигуряване. 698-12-780,3 Съвременното общество се устреми назад. Практически изчезна робството, излизат от употреба домашните животни. В търсенето на му бещество, цивилизацията се устреми назад, към огъня. Към неорганичния свят. Човекът излезе от варварството с помощта на огъня, животните и робите, днес той се стреми назад, отхвърляйки услугите на робите и помощта на животните, за да изравя нови тайни, нови източници на богатство и му бещество, които се пазят в хранилищата на природата. 9. Частната собственост 6. 9 и 7804 макар че първобитното общество практически беше комуна, първобитният човек не беше привърженик на съвременните комунистически доктрини. Комунизмът в тази древна епоха не беше само теория или социална доктрина, той беше проста, практическа и автоматична адаптация. Комунизмът предотвратяваше нищетата и нуждата, просията и проституцията бяха практически неизвестни на тези древни племена, 6992 780,5 Първобитният комунизъм не особено принизяваше хората, както не възвеличаваше и посредствеността, но той действително поощряваше пасивността и безделието, потискаше трудолюбието и разрушаваше честолюбието. Комунизмът беше необходимата опора в процеса на растеж на първобитното общество, но той отстъпи място на по-високия обществен ред, тъй като противоречеше на четири явно изразени човешки тенденции. 6993 780,6 1. Семейството. Човекът се стреми не само да натрупа собственост, но и да я предаде на своето потомство. Но в древното. Общинно общество личния капитал или веднага се изразходваше, или след смъртта на собственика се разпределяше сред членовете на групата. Собственост не се наследяваше, налогът на наследството беше 100%. Появилите се по-късно правила, регулиращи натрупването на капитал и наследяването на собствеността, бяха бавна крачка напред в развитието на обществото. Това е така, независимо от последвалите груби злоупотреби с капитала. 6994780,72. Религиозните тенденции. Покрай това първобитният човек се стремеше да натрупа собственост като начален капитал за следващия живот. С това се обяснява съществуващият течение на дълго време обичай да се погребват личните принадлежности на човека заедно с него. В древността вярваха, че само за богатите веднага след смъртта е подготвено някакво удоволствие и величие, Учителите на дългооткровената религия, особено християнските проповедници, първи провъзгласиха, че бедняците имат равни с богаташите шансове за спасение. 6995-780,83 Стремежът към свобода и свободно време. В зората на социалната еволюция пропорционалното разпределение на личните доходи сред членовете на групата практически беше форма на робство, труженикът ставаше роб на безделника. В това се заключаваше самоубийствената черта на комунизма, разточителният живееше за сметка на пестелирия, даже по настоящен прахосникът зависи от държавата, грижливите да накоплаци, които трябва да се грижат за него. Тези, които нямат капитал, и до сега смятат, че онези, които го имат, трябва да ги хранят. 6996-780,94 Стремежът към безопасност и могъщество. Комунизмът беше окончателно унищожен в резултат на измамната практика на прогресивните и преуспяващи индивиди, прибягващи към различни уловки в опита си да се избавят от заробването пред ленивите безделници на своето племе. Но отначало всички подобни натрупвания се правеха тайно. Небезопасността в първобитното общество пречеше на откритото натрупване на капитал. Даже в покъсните времена притежаването на прекомерно богатство беше свързано с голяма опасност. В такива случаи царят непременно измисляше някакъв повод за конфискация на имуществото на богаташа, а когато той умираше, погребението се забавяше, докато семейството не жертва крупна сума като налог на наследството, за обществени нужди или в полза на царя. 6997 781,1 в най-древните времена жените бяха собственост на групата и в семейството господстваше майката. Цялата земя и всички жени принадлежаха на древния вожд, чието съгласие се изискваше за сключване на брак. С отмирането на комунизма жените преминаха в лично ползване и водещото положение в дома постепенно преминаваше към бащата. Така възникна семейството и преобладаващата полигамия постепенно се сменяше с моногамия. Полигамията е запазване на чертите на робската зависимост на жените в брака. Моногамията е свободен от робство идеал на ненадминатото обединяване на един мъж и една жена във виш стремеж за създаване на семейство, възпитаване на потомство, взаимна култура и самоусъвършенстване. 6.9.9.8.781.2 В началото имуществото, включително урадията на труда и оръжието, беше общо владение на племето. Първата част на собственост станаха предметите, към които хората имаха личен допир. Ако непознатият пиеше от чаша, тя ставаше негова собственост. Всяко място, където беше пролята кръв, ставаше собственост на ранения човек или групата. 6999781,3 Така частната собственост от самото начало предизвикваше уважение, тъй като се смяташе, че тя съдържа в себе си част от личността на своя собственик. Подобни суеверия бяха гаранция за честно отношение към собствеността, полиция за охрана на личното имущество не беше необходима. В пределите на групата нямаше кражби, макар че хората без колебание присвояваха имуществото на чуждите племена. Отношенията, свързани с собствеността, не завършваха със смърт, в древността личното имущество го изгаряха, по-късно го погребваха заедно с покойника, а още по-късното преминаваше по наследство към членовете на семейството или племето. 6.9.9.1.0.781.4 Първите лични украшения станаха талисманите. Щеславието и суеверността заставяха древния човек да се съпротивлява на всеки опит да бъде лишен от любимите му талисмани, защото такъв вид собственост се ценеше повече от предметите от първа необходимост. 699 1, 1 7815 мястото за спане беше един от най-древните видове собственост. Впоследствие племенният вожд, разпореждащ се по поръчение на групата с цялата недвижима собственост, започна да разпределя участъците за построяване на жилища. Скоро основание за Собствеността стана огнището, а още по-късно, обоснованото право над прилежащата земя. 699-12-781,6 водните дубки и кладенци бяха сред първите видове част на собственост. Цялата практика на култовите обреди се използваше за охрана на водните дубки, кладенци, дървета, посеви и мед. След загубата на вяра в фетишите се появиха закони за охрана на личното имущество. Но правото на плячка, правото да ловуваш, се появи дълго преди земеделските закони. Американският червен човек никога не разбираше правата за частно владеене на земята. Бяха му чужди възгледите на белия човек. 6993 781,7. Още в древността частната собственост беше белязана с семейния символ древния предшественик на семейния герб. Охраната на недвижимата собственост също така поверяваха и на духовете. Жреците освещаваха земния парцел, след което той вече се намираше под защитата на действащите тук магически табута. За собствениците на такива парцели казваха, че имат дадено от жреците. Право на собственост. Юдиите проявяваха огромно уважение към тези. Семейни си норни знаци проклет да е този, който наруши междата на съседа. На такива каменни стълбове се поставяха инициалите на жреца. Даже дърветата ставаха част на собственост, ако на тях стояха инициали 6 9, 9, 782,1 В древността част на беше само реколтата, но последващите реколти даваха и право на собственост над земята, така земеделието положи началото на частното земевладеене. Отначало частното ползване беше само пожизнено и след смърта земята се връщаше на племето. Най-древното право за владеене на земята. Предаваемо от племето на неговите членове, се отнасяше към гробовете, местата за семейни погребения. В по-късните времена земята принадлежеше на този, който сложи ограда. Но градовете винаги отделяха част от земята за общи пазбища, а също и за използване, в случай на обсада. Такива, общински земи, представляват остатъци от древните форми на колективна собственост. 69915782,2 С времето държавата започна да предава собствеността на частно владение, запазвайки за себе си правото на облагане с налози. Запазвайки за себе си правото на собственост, земевладелците можеха да вземат аренда и земята се превърна в източник на доходи, капитал. Съответно земята стана истински обект за покупко-продажба. Тя можеше да се продаде, да се предаде правото на собственост на друг, да се заложи и да се лишиш от правото си да изкупиш заложената земя. 6.9.9.1.6.782.3 – Частното владение разшири свободата и укрепи стабилността. Наистина частното земевладеене получи обществено. Одобрение едва след провала на Общинското управление и ръководство. И скоро след въвеждането на земевладеенето едни след други започнаха да се появяват роби, крепостни и непритежаващи земя класи. Но усъвършенстването на техниката постепенно освобождава човека от робския труд. 6.9.9.1.7, 782,4, правото на собственост не е абсолютно, то има чисто социален характер. Но всяко управление, закон, порядък, граждански права, социални свободи, конвенции, мир, щастие, такива, каквито ги знаят съвременните народи, бяха създадени около частното владеене на собствеността. 69918-782,5. Съвременният социален ред не е непременно правилен, божествен или свещен, но човечеството ще постъпи разумно, а по всякакви изменения се осъществяват постепенно. Това, което имате, е неизмеримо по-добро от всяка система, известна на вашите предци. Изменяйки социалния ред, се убедете в това, че го изменяте към по-добро. Не се съгласявайте на експерименти с отхвърлени от вашите предци формули. Вървете напред, а не назад. Нека еволюцията продължава. Не правете крачка назад. 69919782,6, представено от Мелхиседек на Небадон. Книгата Урантия. Документ 69, части съдържание. Документ 71. Документ 70. Еволюция на управлението при хората. 7001 783,1 Човекът все още не беше успял частично да реши проблема с средствата за съществуване, когато се сблъска с задачата за регулиране на отношенията между хората. Развитието на промишленото производство изискваше законност, пред и социално приспособяване, частната собственост доведе до необходимостта от управление. 7002 783,2 В еволюционния свят антагонизмите са естествени, светът се осигурява само за сметка на регулативната обществена система. Социалното регулиране е неотделимо от организацията на обществото. Обединението предполага наличие на някаква управляваща власт. Управлението разрешава принудително противоречията, съществуващи между племената, клановете, семействата и отделните хора. 7003783.3 Управлението се появява в резултат от неосъзнат процес. То се развива по пътя на пробите и грешките. То е необходимо. За оцеляването, защото става традиционно. Анархията води към сиромашия, затова управлението е относителен закон и ред, формира се или продължава да се формира постепенно. Принудителните потребности на борбата за съществуване буквално заставяха човешкия род да върви по пътя на прогреса към цивилизацията. 1. Възникването на войните. 7011783,4. Войната е естествено състояние и наследство на развиващия се човек, мирът е социалната мярка, определяща прогреса на цивилизацията. До частичната социализация на еволюиращите раси човекът беше крайно индивидуалистичен, изключително подозрителен и невероятно свъдлив. Насилието е закон на природата, враждебността е автоматична реакция на децата на природата, докато войната, това са същите тези действия, но изпълнявани съвместно. Всеки път, когато общественият строй се подлага на изпитания поради сложности, съпровождащи обществения прогрес, неизменно се извършва бързо и разрушително връщане към тези древни методи за насилствено разрешаване на раздразненията, пораждани от човешките взаимоотношения. 701 783,5, Войната е животинската реакция, провокирана от неразбирането и раздразнението. Мирът настъпва при цивилизовано решаване на всякакви подобни проблеми и трудности. Както сангикските раси, така и деградиралите в последствия адамити. Нудити се отличаваха с агресивност. Андонитите още в дълбока древност научиха златното правило, и даже днес техните потомци, ескимосите, стрикно изпълняват този закон тези народи почитат обичаите, на тях и на практически непознато насилственото разрешаване на противоречията. 7.0.1.3.783.6 Андон учеше своите деца да уреждат споровете по. Следния начин, всеки участник в спора удреше с пръчка по дърво, едновременно проклинайки го, този, чиято пръчка се щупеше първа, се смяташе за победител. По-късните андонити обикновено разрешаваха споровете, устройвайки публични представления, на които спорещите се надсмиваха и подиграваха един друг, докато публиката определяше победителя чрез аплодисменти. 7014783,7 Такъв феномен като войната можеше да възникне само тогава, когато нивото на развитие на обществото позволи на практика да се познаят периоди на мир и да се утвърдят методите за водене на война. Самото понятие война подразбира известна степен на организираност. 7.0.1.5.784.1. 7841 споявата на социални групи и личните раздразнения. Започнаха да се разтварят в настроенията на групите, което спомагаше за вътрешноплеменното спокойствие за сметка нарушаването на вътрешноплеменния мир. Затова отначало мирът се постигаше вътре в групата, която винаги изпитваше неприязан и ненавист към външния свят на чуждоземците. Древният човек смяташе за чест да пролива чужда кръв. 7, 0, 1, 6, 784, 2, но отначало даже това не помагаше. Когато древните вождове се опитваха да изглаждат недоразумения, често, минимум, веднъж годишно им се налагаше да ги разрешават с племенни битки. Разделяйки се на две групи и въоръжавайки се с камъни, членовете на клана целия ден се биеха един с друг, и то само защото получаваха удоволствие от това, на тях наистина им харесваше да се бият. 7 7843 войните продължават поради самата човешка природа, човекът произлиза от животните, а на всички животни е свойствена агресивност. Ето някои причини, водещи до войни в древността. 7018784,41. Гладът, който водеше към набези с цел завладяване на храна. Недостигът на земя водеше до война и в такива схватки бяха практически унищожавани ранните мирни племена. 7019784,52. Недостигът на жени, опитът да се попълни недостигът от домашна прислуга. Кражбата на жени винаги служеше като причина за войни. 70110784,63. Щеславието, стремежът да се демонстрира племенна доблест. Поразвитите групи воюваха, за да наложат своя начин на живот на другите народи. 70111784,74. Робите, потребността от допълнителна работна сила. 70112-784,85. Отмъщението служеше като основание за войни, когато едно племе смяташе, че причина за смъртта на техния съплеменник е съседното племе. Траурът продължаваше до тогава. Докато в дома не донесяха отрязаната глава. Сравнително доскоро войната с цел възмездие се смяташе за благодело. 70113-784,96 като развлечение, в тези древни времена младите хора смятаха войната за развлечение. Когато светът ставаше обнетяващ, а сериозен и достатъчен повод за война нямаше, съседните племена обикновено започваха бой полунашега, превръщайки набезите в развлечение, забавно разбъркване. 7.0.1.1.4.784.10.7 Религията, стремежат да обърнат другите в своята вяра. Всички първобитни религии одобряваха войната. Едва в последно време религията започна да се отнася към войните неодобрително. За съжаление древните жреци бяха съучастници на военната власт. Една от най-големите крачки към мир в цялата история беше опитът да се отдели държавата от църквата. 7.0.1.1.5.784.11 Древните племена винаги започваха войни по поведа на своите богове, по заповед на своите вождове или шамани. Юдите вярваха в Бога на битките и повествованието за техния набег над мидианците е типичен разказ за зверската жестокост, присъща на племенните войни в древността. Това нападение, когато биват убити всички мъже, а след това всички момчета и жени освен дърствените, би било по вкуса на племенния вожд, живял преди 200 години. И всичко това се правеше от името на Господа, Бога на Израил. 7011678412 Такъв е разказът за еволюцията на обществото, естественото разрешение на проблемите на човешките раси, когато човекът сам твори своята съдба на Земята. Подобни зверства не се внушават от божество, независимо от тенденцията на човека да прехвърля отговорността на своите богове. 7011778413 Милосърдието на бойното поле дойде при човечеството наеднъж. Даже когато юдеите ги управляваше жена, Девора, същата тази откровена жестокост продължаваше. В победата на тезичниците действията на нейния генерал доведоха до там, че цялото опълчение падна от меча, никой не остана жив. 785,1, Още на ранния етап от историята на тази раса се използваше намазано с отрово уражие. Нанасеха се най-различни наранявания. Саул, без да се колебае, поиска 100 обрязани филистимци като откуп, който Давид трябваше да даде за дъщерята на царя Емелхола. 70119785.2 1 19 7852 Отначало войните се водеха между цели племена, но в по-късни времена спорът на двама души се разрешаваше от тях на дуел, без привличане на своите племена. Появи се и обичаят съдбата на сражението на две армии да се решава от изхода на състезанието на единоборци, избирани от всяка страна, както в случая с Давид и Горият. 70120785.3 1 2, 0, 785, Първото облагодетелстване от война стана практиката да се вземат пленници. На следващия етап военните действия престанаха да се разпростират над жените, след което дойде признанието на мирното население. Скоро, във връзка с осложняването на военното изкуство, се появиха военните касти и регулярните армии. Още в древността на такива войни им се забраняваше да общуват с жени, които отдавна са престанали да воюват, макар че те винаги хранеха войника и се грижеха за него, благославяйки го за битката. 7.0.1.2.1.785.4 Огромен напредък стана практиката за обявяване на война, такива заявления за намерението да се започнат военни действия означаваха появата на чувство за справедливост, след което последва постепенно създаване на правила за водене на цивилизована война. Още в дълбока древност стана обичай да не се воюва около религиозни места, а по-късно, да не се водят военни действия по време на църковни празници. Следващото беше признаването на право на убежище, политическите бежанци се ползваха от защита. 70122 785,5 така приемите за водене на война се превърнаха от първобитен лов на хора в по система на съвременните, цивилизовани народи. Но в отношенията между хората неприязънта бавно отстъпва място на симпатията. Стотицата се състояше от материални, но свръхчовешки същества, възсъздадени на Орантия като уникални мъже и жени от висок и особен тип. 6.6.4.9.744,8 членовете на тази група, притежаващи временен статут на жители на Ярусем, все още не се бяха слили със своите настройчици на съзнанието, и когато те бяха приети като доброволци за планетарно служене заедно с нисходящите категории синовенство. Техните настройчици се отделиха от тях. Но тези ярусемити бяха свръхчовешки същества, в техните души зрееха плодовете на възхода. В течение на смъртния живот в плът душата се намира в зачатъчно състояние, тя се ражда, възстановява в еморонтийния живот и претърпява растеж в последователните еморонтийни светове. Затова душите на стотицата на Калигастия бяха вече разширени с постепенния опит, натрупан в седемте обителски свята и позволяващ им да придобият статут на жители на 66410 66410744,9 в съответствие с получените инструкции членовете на. Персонала се въздържаха от полова репродукция, но те внимателно изучаваха своя личен строеж и внимателно изследваха всевъзможните аспекти на интелектуалната, разума и еморонтийната, душата, връзка. И на 33-та година от своето пребиваване в Далматия, дълго преди завършването на строителството на стената, вторият и седмият член на Даницката група случайно откриха феномена, възникнал след съединяването на тяхната еморонтийна същност, предполагаемо неполови и нематериални. В резултат на този експеримент се появи първото от първичните промеждутъчни създания. Новото същество беше напълно видимо от планетарния персонал и неговите небесни партньори, но невидимо за мъжете и жените на различните човешки племена. С одобрението на планетарния принц целият телесен персонал пристъпи към създаването на сходни същества и всички постигнаха успех, следвайки инструкциите на първата двойка от Даницката група. Съответно, персоналът на Калигастия породи и изначалния корпус първични. Промеждутъчни създания от 50 000 същества. 66411 1 тези промеждутъчни създания оказваха огромна помощ в управлението на делата на световната столица. Те бяха невидими за хората, но първобитните обитатели на Далматия знаеха за тези невидими полудухове. В течение на много векове за тези еволюиращи смъртни целият духовен свят се заключаваше в промеждутъчните създания. 66412 745 3 Членовете на стотицата на Калигастия притежаваха лично безсмъртие, те не умираха. В техните материални форми циркулираха противотоксичните компоненти на жизнените токове на системата, и ако техният контакт с жизнените контури не беше прекъснат от бунта, те биха живели безкрайно дълго, чак до пристигането на последващия син Божий или до освобождаването им от планетарна служба и възобновяването на прекъснатия им възход към Хавуна и Рая. 664137453 тези противотоксични допълнения на жизнените токове на Сатания се извличаха от плодовете на дървото на живота, хръста на Едемия, изпратен на Урантия от Всевишните на Нурлатядек едновременно с пристигането на Калигастия. В епохата на Далматия това дърво растеше в централния двор на храма на невидимия отец и докато материалните същества от персонала на принца имаха достъп до дървото на живота, именно неговите плодове им осигуряваха безкрайен живот, в противен случай те щяха да се остават смъртни. 664147454, макар че тази поддръжка не представляваше някаква. Ценност за еволюционните раси, тя беше напълно достатъчна, за да се дари непрекъснат живот както на стотицата на калигастия, така и на стоте свързани с нея видоизменени андунити. 66415-745,5 В тази връзка е необходимо да поясним, че когато стоте андуните пожертваха своята човешка зародишна плазма за членовете на персонала на принца, носителите на живота внедриха в техните смъртни тела допълнението на системните контури. Така те получиха възможност да живеят едновременно с персонала, век след век, неподвластни на физическата смърт. 66416-745,6 последствие на стоте андонити разказаха за своето участие в създаването на нови форми за своите ръководители и тези 100 андонити останаха в столицата като лични спътници на телесния персонал на принца. 5. Организацията на стоте 6651745,7 стотицата на Калигастия беше разделена на 10 автономни съвета по 10 члена във всеки. Когато два или няколко съвета провеждаха съвместни заседания, то на такива общи събрания председателстваше Далигастия бяха създадени 10 групи. 6652745,81. Съвет по въпросите на храненето и материалното благополучие. Тази група се оглавяваше от Анг. В компетенцията на този квалифициран корпус влизаха храната, водата, облеклото и помощта на материалния прогрес на хората. Те се учеха да копаят кладенци, да използват ручите и да уросяват земята. Жителите на високопланинските региони и северняците те обучаваха на усъвършенствани методи за обработка на кожата за използването им. Като облекло, а по-късно специалистите от тази група научиха хората да тъкат. 6653746,1 огромен прогрес беше достигнат в подобряването на методите за съхраняване на храната с помощта на сваряване, изсушаване и опушване. Така храната се превърна в най-древния вид собственост. Човекът се учеше да прави запаси за случаите на глада, който периодически довеждаше до рязко намаляване броя на населението на планетата. 6654746,22 Комисията по въпросите на опитомяването и използването на животните. Този съвет се занимаваше с селекцията и отглеждането на животните най-добре приспособени към това да превозват хора и тежести, да служат като източник на храна или да се използват при обработката на земята. Начало на този компетентен корпус стоеше бомб. 6655746,3 Някои от опитомените и полезни животни днес са измрели, докато други продължават да служат и до ден днешен. Към това време кучетата вече отдавна живееха заедно с хората, а синият човек вече беше опитомил слона. Кравата беше до толкова подобрена в резултат на щателна селекция, че стана ценен източник на храна, в порциона за хранене надлежно влязоха маслото и сиренето. Хората се научиха да използват биковете за превозване на тежести, но коня беше опитомен едва в по-късните времена. Членовете на този корпус научиха човека да използва колелото за улесняване на теглянето. 6656746,4 именно тогава за пръв път започнаха да се използват. Пощенските гълъби, извършващи дълги прелети за предаване на съобщения или извикване на помощ. Групата на Бон успя да превърне. Огромните фандори в пасажирски птици, които обаче измряха преди над 30 000 години. 6657 746.53 Съветници по въпросите на покоряването на Хищните животни Древният човек трябваше не само да опитомява някои животни, но и да се научи да се защитава от опасността от унищожаване от страна на другите, враждебни представители на животинското царство. Тази група беше оглавена от Дан. 6658746,6 Древната градска стена беше предназначена за защита. От свирепи животни, а също за отразяване на внезапните атаки на враждебно настроените хора. Тези хора, жилищата на които нямаха стени и които живееха в гората, зависеха от укритието на дърветата, каменните обежища и поддържането на нощни огньове. За това, естествено, тези учители посвещаваха много време на обучаване на своите ученици на методите за подобряване на човешките жилища. Използвайки усъвършенствани методи и използвайки капани, хората постигаха голям прогрес в покоряването на животните. 6659746,74 Групата за разпространяване и натрупване на Знание се занимаваше с организацията и ръководството на чисто образователни дейности в тази древна епоха. Оглавяваше я е Фат. Образователните методи на Фат се заключаваха в контрол на заетостта и обучението на посъвършени методи на труд. Фат състави първата азбука и въведе писмеността. Тази азбука включваше 25 знака. Като материал за на древните хора използваха дървесна кора, глинени плочки, каменни пластини, подобие на пергамент от обработена кожа, както и грубоподобие на хартия, която се приготвяше от гнездата на осите. Библиотеката на Далматия, разрушена скоро след измяната на Калигастия, съдържаше над 2 милиона отделни единици и беше известна като думът на Фат. 66510746,8 Синият човек се увличаше от азбучното писмо и постигна най-голям прогрес в тази област. Червените хора предпочитаха рисунчното писмо, докато жълтите хора за изразяване на думи и идеи преминаха към използването на символи сходни с тези, които използват днес. Но, както и много друго, азбуката беше изгубена за света в резултат на смутовете, последвали след бунта. Измяната на Калигастия разруши надеждата за свят с един език, във всеки случай лиши го от тази надежда за неопределено дълъг срок. 6651174715 Комисия по въпросите на занаятите и търговията. Този съвет се занимаваше с развитието на производство вътре в племената и съдействаше за търговията между различните мирни групи. Негов лидер беше Нут. Този корпус поощряваше всеки вид първобитно производство. Неговите членове непосредствено влияеха на повишаването на нивото на живот за сметка на внедряването на нови предмети за потребление, които можеха да се окажат по вкуса на първобитните хора. Те значително разшириха търговията с покачествена сол, произведена от съвета по въпросите на науката и изкуствата. 66512747.2 7472 именно тези просветителски групи, получили образование в училищата на Далматия, въведоха в практиката първите търговски кредити. В централната обмен на касата получаваха жетони, които се приемаха вместо реални стоки. Тези методи на водене на търговията останаха неизменни в продължение на 100 000 години. 66513747.36 74736 Колегия на бългооткровената религия Работата на този орган напредваше трудно. Орантийската цивилизация в буквален смисъл на думата се изковаваше между наковалнята на необходимостта и чука на страха. Но тази група отбеляза значителен прогрес в стремежа си да замени със страха от създания, поклонението пред духовете, страха пред създателя, преди нейните усилия да бъдат прекъснати и в последствие изкривени в резултат на смута, до който доведоха бунта и разкола. Главата на този съвет беше Хеп. 66514-747,4, за да не осложняват еволюционния процес никой от членовете на персонала на принца не се опита да запознае орантийците с откровението, към него се обърнаха едва тогава, когато бяха изчерпани възможностите на еволюцията. Наистина, Хеп все пак отстъпи пред желанията на обитателите на града и основа религиозна служба. Неговата група научи далматиците на седем молитвени песнопения, а също и на ежедневна благодарност и накрая, на края, на молитвата на отеца, която звучеше така. 66515747,5 Всеобщи татко, чието синове ние почитаме, обърни към нас своя благосклонен взор. Освободи ни от всякакъв страх, освен от страха пред теб. Направи така, че да радваме нашите божествени учители и завинаги вложи истината в нашата уста. Освободи ни от насилието и гнева, научи ни да уважаваме старшите и това, което принадлежи на нашите ближни. Дай ни в тази година зелените пъсбища и точните стада за наслада на нашите сърца. Ние възнасяме молитви за най-скорошното идване на заветния усъвършенствувател и Ще изпълним волята ти в тази свят, както я изпълняват другите в далечните светове. 66516747,6. Макар членовете на персонала на принца да бяха ограничени от естествените средства и обикновени методи за усъвършенстване на расите, те сдържаха обещанието си, че ще се появи нова раса, дар от Адам, цел на последващия еволюционен растеж, след достигането до предела на биологичното развитие. 6.6.5.1.7.747,7.7. Попечители на здравето и живота. Този съвет се занимаваше с внедряването на санитарията и развитието на основите на хигиената, възглавяваше Голуд. 66518 747,8 Много от това, на което членове на този съвет научиха хората, беше изгубено в резултат на смутове в последващите векове и беше повторно открито през 20 век. Те учиха хората, че приготвянето, варене или печене на храната е средство за предотвратяване на заболяванията и че подобна обработка на храната значително снижава детската смъртност и облегчава ранното отбиване на детето от гърдата. 66519 747.9 много знания, предадени на древните попечители на здравето от групата на Лут, се съхраняваха в земните племена чак до Мойсей, макар че бяха силно изкривени и претърпяха съществени изменения. 66520 748.1 огромно препятствие в поддържането на хигиената сред невежите народи се заключаваше в това, че истинските причинители. На много заболявания бяха твърде малки, за да могат да се видят. Невъоръжено око, както и в това, че всички тези хора ги отличаваше. Суеверното отношение към огъня. Необходими бяха хилядолетия, за да ги заставиш да изгарят отпадъците, междувременно бяха подбуждани да закупават своите гнищи отпадъци. Голямо постижение на тази епоха в областта на санитарията стана разпространението на знанията за оздравителните и лечебни свойства на слънчевата светлина. 66521748,2 до пристигането на Калигастия, къпането беше изключително религиозен обред. Необходим беше действително голям труд, за да заставиш първобитните хора да мият своите тела за поддържане на здраве. Луд в края на краищата се здоби с това религиозните учители да правят измиване като част от очистителните обреди, които се извършваха веднъж седмично във връзка с полудневните церемонии, свързани с поклонението пред бащата на всичко съществуващо. 66522748,3. Освен това, попечителите на здравето се опитваха да въведат ръкостискането вместо да обменят слюнка или да пият взаимно кръвта си, което беше знак за лична дружба и символ на преданост към групата. Но когато тези примитивни народи се освобождаваха от принудителното въздействие на ученията на небесните учители, те веднага се връщаха към своите предишни навежи и суеверни обичаи, разрушаващи тяхното здраве и довеждащи до разпространяването на заболявания. 66523748,48. Планетарен съвет по въпросите на изкуството и науката. Този съвет направи много за подобряване производствените методи на древния човек и неговите възвишени представи за красотата. Ръководител на тази група беше Мек. 66524748,5, макар че в целия свят изкуството и науката се намираха в опадък, дълматийците бяха обучавани на основите физиката и химията. Развиваше се гранчарския занаят, бяха подобрени всички приложни изкуства и издигнати на нова висота от идеалите за човешка красота. Но музиката започна да се развива истински едва с появата на виолетовата раса. 66525748,6, независимо от призивите на своите учители първобитните хора не се съгласяваха да експериментират с енергията на парата. Те така и не можаха да преодолеят своя огромен страх пред взривната сила на скъстената пара. Наистина, в края на краищата те можаха да бъдат убедени да започнат да използват метала и огъня, макар че видът на нажежение до червено метал караше древния човек да изпада в ужас. 66526748,7 Мек внесе голям принос в развитието на културата на андонитите и в изкуството на синия човек. Смесването на синия човек с потомците на Андон доведе по появата на художествено надарен тип. Хора, много от които станаха прекрасни скулптори. Те не се занимаваха. С обработката на камък или мрамор, но градините на Далматия украсяваха техните изделия от твърдена чрез изпичане глина. 6 7488 огромен прогрес беше постигнат в областта на приложните изкуства, голяма част изгубен в течение на дългите и тежки векове на бунта и повторно открит едва в ново време. 6 Управление по въпросите на развитието на племенните отношения. На тази група беше поръчено развитието на човешкото общество до нивото на появата на държавата. Оглавяваше я Тут. 66529748,10 тези ръководители направиха много за появата на практиката на междуплеменните бракове. Те поощряваха ухажването и женитбата, когато решението се вземаше след пълната възможност за всестранно познанство. Чисто воинствените танци станаха поизящни и започнаха да служат за важни цели. Бяха въведени много състезателни игри, но древните хора се отличаваха със сериозен нрав, хуморът рядко украсяваше техния живот. Едва не много от тези обичаи се запазиха в течение на планетарния бунт. 66530749,1 Тут и неговите партньори се стремяха към развиването на мирните групови обединения, към регулиране и хуманизация на методите за водене на война, координиране на междуплеменните отношения и усъвършенстване на органите на племенното управление близо до Далматия възникна по висока култура и усъвършенстваните обществени отношения оказваха много полезно въздействие върху по-отдалечените времена. Но моделът на цивилизацията, преобладаваща в резиденцията на принца, коренно се отличаваше от варварското. Общество формирало се на другите места, така, както съвременното южноафриканско общество на Кейптаун коренно се отличава от примитивната култура на обитаващите на север ниски на ръст бушмени. 66531749,210. Върховен съд по въпросите на племенната координация и междурасовото сътрудничество. Работата на този виш съвет ръководеше вън, този съд разглеждаше апелациите, отправени към всичките останали 9 специални комисии, контролиращи състоянието на човешките дела. Във владение на този притежаващ широки пълномощия съвет се намираха всички въпроси. Имащи отношение към земните проблеми и не влизащи в компетенцията на другите групи. Този подбран корпус получи правото да изпълнява функциите на Висшия съд на Орантия, след като неговият състав беше утвърден от бащите на Съзвездия Федемия. 6. Управлението на принца. 6661 749,3 Нивото на културата се определя от социалните традиции на коренните обитатели на света, а темповете на разпространение на културата изцяло зависят от способностите на жителите на планетата да освояват нови и по-прогресивни идеи. 666-2749,4 Слепата привързаност към традициите осигурява стабилност и взаимодействие благодарение на сантименталното съединение на миналото с настоящето, но тя в равна степен потиска инициативата и изкувава творческите сили на личността. Целият свят се намираше в лабиринта на традиционния морал, когато пристигна стотицата на калигастия и пристъпи към провъзгласяването на новата доктрина на личната инициатива в социалните групи на това време. Но това благотворително управление беше прекъснато така скоро, че расите не успяха напълно да се освободят от робската привързаност към традициите, орантия и досега се намира в прекомерната власт на обичая. 6663749,5 стотицата на калигастия, випускниците на. Обителските светове на сатания бяха добре запознати с изкуството. И културата на Ярусем, но такива знания са практически безсмислени. В условията на варварска планета, населена с примитивни хора, тези мъдри същества знаеха до какво може да доведе внезапната трансформация или масовото възвисяване на първобитните раси на това време. Те добре разбираха постепенността на еволюцията на човешките видове и мъдро се въздържаха от каквито и да било радикални опити да видоизменят начина на живот на човека на Земята. 6664749.6 Всяка от десетте планетарни комисии пристъпи към постепенно и естествено развитие на поверените им области. Техният план се състоеше в привличане на най-добрите умове от обкръжаващите племена и, след съответната подготовка, в изпращането им обратно към съплеменниците им като посланици на социалния прогрес. 6665749,7 чужди посланици биваха изпращани към някой народ само по негова молба. Тези, които се трудеха в името на развитието и прогреса на даденото племе или раса, винаги биваха произлезли от това племе или тази раса. Членовете на стотицата на Калигастия не се опитваха да натръпят на друго племе обичаите на даже високоразвита. Раса. Те с неизменно търпение се трудеха над развитието и прогреса на изпитаните от времето нави. На Простодушните урантийци идваха в Далматия със своите социални обичаи не за да ги сменят с други, посъвършени, а за да ги издигнат на нова висота чрез съприкосновение с по-висока култура и общуване с по-развити умове. Процесът беше бавен, но крайно ефективен. 6666-750,1 – учителите в Далматия се стремяха да съединят съзнателния социален отбор и напълно естествения отбор, присъщ на биологичната еволюция. Отдаде им се, без да предизвикат човешкото. Общество объркване, съществено да ускорят неговата нормална и естествена еволюция. Прогрес чрез еволюция, а не революция чрез откровение – ето в какво се заключаваше патоса на техните усилия. На човешката раса щяха да са необходими векове за придобиване на зачатъците на религията и морала и тези свръх хора бяха достатъчно мъдри, за да не лишават човечеството от незначителния напредък на прогреса поради объркването и оплахата, които неизменно възникват. Когато просветени и по-развити същества се опитват да усъвършенстват изостаналите раси чрез прекомерно обучение и просвещение. 6667-750,2, когато християнските мисионери се отправят в дълбините на Африка, където децата трябва да се намират под родителска опека и да се подчиняват на родителите си до тяхната смърт, те довеждат до смущение и крах всички авторитети, опитвайки се, в продължение на едно единствено поколение, да изменят тази традиция посредством получаване, че тези деца са длъжни да се. Освобождават от родителска опека при достигане на 21 години. 7. Животът в Далматия. 6671-750,3, макар че резиденцията на принца се отличаваше с изискана красота и трябваше да довежда първобитните хора в състояние на благоговен трепет, че беше крайно скромна. Зданията бяха не твърде големи, тъй като чрез внедряване на животновътството. Извъземните учители се стремяха да доведат хората към евентуално земеделие. Осигуреността с земя в пределите на градските стени беше достатъчна за осигуряването на града при население около 20 000 души с пъсбища и градини. 6672750,4, вътрешността на Централния храм за поклонение и десетте сгради за ръководещите групи свръх хора бяха наистина прекрасни произведения на изкуството. И макар жилищните здания да служиха като образец на подреденост и чистота в сравнение с по-късното ниво на развитие, всичко се отличаваше с простота и примитивност. В този център на културата не се използваха никакви чужди за орантия методи. 6673-750,5 в разпореждане на телесния персонал на принца бяха прости и образцови обители, които служеха като жилища, предназначени за стимулиране и оказване на положително въздействие на учениците, временно намиращи се в Световния център за обществена култура и образование. 6674-750,6 Уреденият семейен живот и съвместното преживяване на семейството на едно относително постоянно място водят началото си от Далматия. Основно това стана следствие от личния пример и учения на членовете на стотицата на Кългастия и техните ученици. Като обществена единица домашното огнище се утвърди едва след като свръх мъжете и свръх жените на Далматия научиха човечеството на любов и загриженост за бъдещето на своите внуци и правнуци. като обича своето дете, но цивилизованият човек обича и своите внуци. 6675 750,7 Членовете на персонала на принца живееха съвместно като бащи и майки. Наистина собствени децата нямаха, но в 50-те образцови жилища на Далматия винаги имаше не по-малко от 500 приемни мълчугана, събрани от най-развитите семейства от андоническите и сангикските раси, много от такива деца бяха сирачета. За тях беше успех да получат възпитание и образование при своите свръхродители. След това, след три пребиваване в училищата на принца, където се обучаваха от 13 до 15 годишната си възраст, те можеха да встъпят в брак и да получават назначения като посланици на принца в нуждаещите се племена на своите раси. 6676751,1 фът беше попечител на програмата за образование. В Далматия тя се осъществяваше под формата на производствени училища, учениците получаваха образование на практика, придобивайки навици чрез ежедневно изпълнение на полезни задачи. Тази програма не оставяше без внимание умственото и душевно развитие, но предпочитане се отдаваше на уроците на труда. Обучението биваше индивидуално и групово. Занятията провеждаха както мъже, така и жени, по-отделно и съвместно. Половината занятия преминаваха разделно за момчетата и момичетата, а другата половина – съвместно. Трудовите умения се развиваха в учащите се индивидуално, а навиците на обществения живот биваха придобивани от тях в групи или класове. Те се учеха да общуват с младшите групи, старшите групи и с възрастните, а също така и да работят в група с своите съвръстници. Освен това тях ги запознаваха с такива. Обединения като семейните групи, игровите команди и училищните класове. 6677 751,2 в по-късен период сред тези, които преминаха подготовка в Месопотамия за последваща работа със своите раси, бяха андоните от възвишенията на Западна Индия заедно с представителите на червената и синята раси, а още по-късно беше приятне голям брой жълти хора. 6678 751,3 Хеп даде на древните расинровствен закон, този кодекс беше известен като волята на отеца и се състоеше от 7 заповеди 6679 751,41. Не се страхувай от никакъв бог и не служи на никакъв бог, освен на Всеобщия баща. 66710 751,52 Починявай се на сина на отеца, управителят на света, и не изказвай на уважение към неговите свръхчовешки помощници. 66711751,63. 751,63 Ако са те извикали в съда, не лъжи съдиите. 66712 751,74 Не убивай мъже, жени или деца. 66713 751,85 Не кради стоката или добитъка на ближния си. 66714 751,96 Не се докосвай до жената на своя другар. 66715 751,107 Не изказвай на уважение към своите родители или към старейшините на племето. 66716 751,11 Такъв беше законът в Далматия в продължение на почти 300 000 години и много от каменните плочки, на които бяха начертани тези заповеди, лежат сега на дъното на морето край бреговете на Месопотамия и Персия. Стана привично всеки ден от Сетницата да се повтаря една от тези заповеди, използвайки ги като приветствията и благодарността при приемането на храна. 66717 751,12 мярката за време в тези дни беше лунния месец, периодът от 28 дни. С изключение на деня и нощта това беше единственото изчисляване на времето, известно на древните народи. Седемдневната неделя беше въведена от учителите в Далматия на това основание, че семейството беше една четвърт от 28. Несъмнено е, че значението на числото 7 за Свръхселената им позволи да внесат в обичайното време изчисления духовен елемент. Но смичният период няма естествен происход. 66718-751,13, територията около града беше достатъчно плътно заселена в радиус от приблизително 160 км. Непосредствено зад пределите на града стотици випускници от училищата на принца се занимаваха с животновътство и използваха на практика знанията, получени от членовете на неговия персонал и техните многобройни човешки помощници. Някои от тях се занимаваха с земеделие и градинарство. 66719751,14 човекът не беше обречен на тежкия труд на земеделеца като наказание за минали грехове. Спот на лицето ще придобиваш хляба си, не беше наказателна присъда, произнесена поради участието на човека в безумния бунт на Луцифер под ръководството на изменника Калигастия. Обработката на Земята е неотменима от създаването на прогресивна цивилизация на еволюционните светове, такова предписание беше централна част от всички учения на планетарния принц и неговия персонал в течение на 300 000. Години, преминали между тяхното пристигане на Орантия и тези трагични дни, когато Калигастия свърза своята съдба с метежника Луцифер. Обработката на Земята не е проклятие, обратно, това е висше благоволение за всички унези, които по такъв начин получават възможността да се предадат на най-човешката от всички човешки дейности. 667-207521 към началото на бунта постоянното население на Далматия наброяваше почти 6000 души. Това число включва само постоянните учещи се, но не обхваща посетителите и наблюдателите, които винаги биваха над хиляда човека. Но вие едва ли сте способни да си създадете представа за изумителния прогрес на такава далечна епоха. Практически всички чудесни постижения от това време бяха изтрити от лицето на Земята в резултат от ужасяващото объркване и крайния духовен опадък, които последваха трагичното предателство и бунта на Калигастия. 8. Нещастията, донесени от Калигастия 752.2, Спомняйки си дългия път на Калигастия, ние откриваме само една особеност от неговото поведение, на която може би следваше да обърнем внимание. Той беше свръхиндивидуалист. Той беше склонен да поддържа практически всеки протест и обикновено симпатизираше на тези, които в мека форма изразяваха своето вътрешно несъгласие. Ние отбелязваме ранната тенденция да чувства отекчени от положението на подчинен, както и лека неприязан към. Всякаква форма на контрол. Макар, че той до някъде се дръзнеше при получаването на съвети от своите ръководители и в определена степен се съпротивяваше на висшата власт, на дело той беше неизменно предан на Вселенските управители и се подчиняваше на разпорежданията на бащите на съзвездията. Чак до позорното предателство на Орантия в него не беше открит нито един истински недостатък. 6682752,3 следва да се отбележи, че както Луцифер, така и Калигастия. Търпеливо са възпитавани и с любов са предупреждавани за техните опасни наклонности, а също така и с постепенното развитие на благотворието и свързаното с него хипертрофирано чувство за собствена значимост. Но всички тези опити да му се помогне бяха погрешно изтълкувани като неоправдана критика и посегателство върху личната свобода. Както Калигастия, така и Луцифер смятаха, че техните дружелюбни съветници са действали под влиянието на същите тези осъдителни мотиви, които все повече проникваха в тяхното. Собствено изкривено съзнание и погрешни помисли те съдеха за своите неегоистични съветници през призмата на своя собствен, все появен егоизъм. 6683752,4 От времето на пристигането на принц Калигастия планетарната цивилизация се развиваше крайно успешно в течение на почти 300 000 години. Без да се отчита този факт, че Орантия е планета за видоизменен живот и поради това е подложена на многобройни отклонения от нормите и на обичайните еволюционни колебания, нейната планетарна история протече напълно удовлетворително чак до бунта на Луцифер и предателството на Калигастия. Цялата последваща история носи в себе си дълбок отпечатък от тази катастрофална грешка, точно както и от това, че по-късно Адам и Ева не се справиха със своята планетарна мисия. 752,5 Принцът на Орантия се отдаде на властта на мрака по време на бунта на Луцифер и с това низвергна планетата в период на продължителен хаос. Впоследствие той беше лишен от пълновластие със съгласуваните действия на управителите на съзвездия и другите вселенски власти. Както и останалите обитатели на Орантия, той изпитваше неизбежните превратности от изолацията чак до появата на Адам и в определена степен спомогна за провала на плана за усъвършенстването на човешките раси, което трябваше а стане за сметка на привнасенето на кръвта на новата виолетова раса, потомците на Адам и Ева. 6685753,1 Властта на падналия принц да се намесва в човешките дела беше в огромна степен подкопана от инкарнацията на Емакивента. Мелхиседък в облика на смъртен във времената на Авраам, а по-късно по време на живота на Михаил в плът, този вероломен принц беше окончателно лишен от цялата си власт на Орантия. 6686753,2, макар че представата за въплътения дявол имаше в. Основата си определена почва в смисъл, че на планетата се намираше отвратителния предател Калигастия, учението за способността на такъв дявол да влияе върху човешкия разум против неговата свободна воля и естествен избор е чиста измислица. Даже до посвещението на Михаил на Урантия нито кългастия, нито дали гъстия бяха в състояние да потискат смъртните или да отклоняват нормалните хора против волята им. Висшата власт по въпросите на. Нравствения избор е свободната воля на човека, даже вътрешният настройчик на съзнанието се отказва да принуди човека да мисли каквото идея, или да прави каквото идея, противоречащо на избора на свободната воля на самия човек. 753,3 и сега този планетарен бунтовник, изцяло лишен от. Възможността да вреди на своите предишни подчинени, очаква окончателния съд на извечно древните на Уверса над всички участници в бунта на Луцифер. 6688753,4, представено от Мелхиседек от Небадун. Книгата Орантия. Документ 66 части съдържание. Документ 68. Документ 67. Планетарният бунт. 6701754,1 невъзможно е да се разберат проблемите свързани с съществуването на човека на Урантия, без да се получи представа за някои важни епохи на миналото, особено за историята и последствията от планетарното възстание. Макар че този преврат не оказа сериозно въздействие върху хода на биологичната еволюция, той съществено измени течението на социалната еволюция и духовното развитие. Това ужасяващо бедствие в огромна степен повлия върху цялата свръхфизическа история на планетата. 1. предателството на Калигастия. 6711754,2 с изминаването на 300 000 години от момента на встъпването на Калигастия в длъжността управител на Орантия, Сатана, помощника на Луцифер, пристигна на една от своите регулярни инспекции. В облика на Евилия се на планетата Сатана. Нямаше ни най-малко сходство с вашите карикатурни изображения на негово величество дявола. Той беше и до сега си остава блестящ син Ланонандек. И не е чудно, защото самия Сатана е великолепно създание от светлина. 6712754,3 В хода на своята инспекция Сатана съобщи на Калигастия за Декларацията на свободата, предложена в това време от Луцифер и както сега ни е известно, принцът се е съгласил да предаде своята планета след обявяването на бунта. Лоялните личности на локалната вселена особено дълбоко презират принц Калигастия поради това, че той преднамерено е предал оказаното му доверие. Синът създател е изразил своето презрение, казвайки, ти приличаш на своя ръководител Луцифер, ти греховно увековечи неговото беззаконие. Предавайки се на самовъзвеличаване, той веднага стана лъжец, тъй като не устоя в истината. 6713754,4 в сферата на управлението на локалната вселена нито. Една висока длъжност не се смята за посвещена, отколкото тази, която заема планетарния принц, отговорен за благополучието и опеката на еволюиращите смъртни на новия обитаем свят. От всички видове зло, нито един не е по-разрушителен за личността, отколкото предателството и върлунството по отношение на оказалите ти доверие приятели. Извършвайки това преднамерено зло Калигастия до толкова изкриви своята личност, че от тогава на неговия разум не се отдаде да възстанови пълното си равновесие. 6.7.1.4.754.5 Съществуват различни възгледи за греха, но от гледна точка на философията на Вселената грехът е отношение на личност, която съзнателно се съпротивлява на космическата реалност. Заблуждението може да се разглежда като неправилно разбиране или изкривяване на реалността. Злото е частично въплъщение или погрешна адаптация на божествената реалност. Грехът е умишлена съпротива на божествената реалност, съзнателно избрана съпротива на духовния прогрес, докато порокът се заключава в открито и упорито пренебрегване на признатата реалност и означава толкова дълбока дезинтеграция на личността, че граничи с космическо безумие. 671575,1, ако заблуждението свидетелства за недълбок интелект, злото, за недостатъчна мъдрост, и грехът, за крайна бездуховност, то порокът е признак за постепенна загуба на личностен контрол. 6716755,2 и когато греха се избира и повтаря често, той може да стане навик. За коравелите грешници лесно се отдават на порока, изцяло въставайки против Вселената и нейните божествени реалности. Макар че всеки грях може да се прости, ние се съмняваме, че отявленият злодей би бил способен да изпита искрени страдания. Заради своите злодеяния или да приеме опрощения за своите грехове. Две е началото на бунта. 6.7.2.1.755.3 Веднъж, скоро след окончателната инспекция на Сатана, в северните ширини беше средата на зимата, в навечерието на реализирането на важни неща на планетарните управители на Урантия. Калигастия проведе продължително съвещание със своя помощник Далигастия, след което последният свика извънредно заседание на 10-те Орантийски съвета. Съвещанието се откри със съобщението на това, че Принцка Лигастия възнамерява да се обяви за абсолютен владетел на Орантия и изисква всички административни групи да се откажат от своите права и да предадат своите пълномощия в ръцете на Далигастия, който ще стане довереното лице по време на реорганизацията на планетарното управление и последващото преустройство на тези служби за административна власт. 67227554 След огласяването на поразителното изискване прекрасно обращение отправи Ван, председател на Висшия координационен съвет. Този блестящ управляващ и прекрасен юрист заклейми позорно предложение от Калигастия път, характеризирайки го като граничещ с планетарен бунт и призова присъстващите да се въздържат от всякаква поддръжка на Калигастия до тогава, докато не бъде предадено възванието към Луцифер, властелина на системата Сатания, с което завоюва поддръжката на целия персонал. Съответно на това, възванието беше предадено в Ярусем, откъдето незабавно. Постъпи заповед, издигаща Калигастия Франк владетел на Орантия и задължаваща изцяло и безпрекословно да се следват неговите разпореждения. Именно в отговор на това удивително послание, благородният Ван се обърна със своята паметна седемчасова реч, в която отправи официално обвинение на Далигастия, Калигастия и Луцифер в оскърбление на пълновластния управител на Вселената Небадон, той също така се обърна и към Всевишните на Едемия с призив за предоставяне и потвърждение на тяхната поддръжка. 672375,5 Междувременно контурите на системата бяха изключени. Орантия се оказа в изолация. Всяка група от намиращите. Се на планетата небесни същества внезапно и без предупреждение се оказа изолирана напълно от външната помощ и съвета. 6724755,6 гъстия официално провъзгласи Калигастия за Бог на Орантия и Върховен управител. Тази прокламация проясни създалото се положение и всяка група се уедини за обсъждане и дискусии, в резултат на които предстоеше да се определи съдбата на всяка свръхчовешка личност на планетата. 6-7-2-5-755,7 серафините, херовимите и другите небесни същества участваха във вземането на решенията, взети в хода на тази ужесточена борба, това продължително греховно противопоставяне. Много свръхчовешки групи, оказали се на Орантия по време на нейната изолация, бяха задържани тук и, подобно на серафините и техните партньори, бяха принудени да избират между греха и праведността, между волята на Луцифер и Великия невидим отец. 6 7 2 7561 над 7 години продължаваше тази борба. Едва след като всички въвлечени в нея личности направиха окончателен избор, се намесиха властите на Едемия. И едва тогава Ван и неговите. Сератници получиха поддръжката и избавлението от дългата тревога и непоносимата неопределеност. 3-7-те решаващи години. 6.7.3.1.756.2 Съобщението за началото на бунта в столицата Сатания, Ярусем, беше предадено по каналите за далечна връзка от съветите на Мелхиседек. Кризисната група на Мелхиседек веднага беше изпратена в Ярусем и Гавраил приеда представя си на създател, към чиято власт беше отправено предизвикателство. След предаването на съобщението за факта на бунта в Сатания, системата беше изолирана и поставена под карантина от другите системи войната в небесата, в столицата Сатения се разпространи по всички планети на локалната система. 6732756,340 члена от телесния персонал на стотицата на Калигастия, включително Ван, се отказаха да се присъединят към бунта. Сред храбрите и благородни защитници на Михаил и неговото вселенско управление имаше също така и много от човешките помощници от персонала, модифицирани и други. Огромни загуби имаше сред серафимите и херовините. Почти половината от управляващите се рафини и преходни попечители, служещи на планетата, се присъедини към своя ръководител Дали Гъстия в подкрепа на каузата на Луцифер. 40 100 10 първични промеждутъчни създания се обединиха с. Калигастия, но останалите същества от тази категория запазиха верността си към своя дълг. 6733756,4 Вероломният принц събра неверните промеждутъчни. Създания и други групи метежни личности и ги организира за изпълнение на своите разпореждания, докато Ван свика верните промеждутачни създания и останалите предани групи и започна голяма битка за спасение на планетарния персонал и другите небесни личности, отрязани от външния свят. 6734756,5 В продължение на тази борба за пазилите верността си същества обитаваха в неоградено и лошо защитено селище на няколко километра на изток от Далматия, но техните жилища ден и нощ се охраняваха от верните, внимателни и никога не губещи бдителност про създания, при това в тяхно разпореждане се намираше безценното дърво на живота. 6735756,6 От началото на бунта верните херовини и серафини помощта на три предани промеждутъчни създания, поеха охраната на дървото на живота, разрешавайки само на 40 верни члена от персонала и помагащи им да модифицират смъртните да се ползват от плодовете и листата на това енергийно растение. Такива модифицирани андонити, помощници на персонала, наброяваха 56, тъй като 16 андонитни помощника не поддържаха бунта и се отказаха да следват своите стопани. 6736 7567. В продължение на 7 решаващи години от бунта на Калига Стияван отдаваше всичките си сили на преданата армия от хора, промеждутъчни създания и ангели. Духовната проницателност и морална устойчивост, позволили на да демонстрира толкова непоколебима вярност към Вселенското правителство, бяха резултат от ясното мислене, мъдрите разсъждения, логическите умозаключения, искрената мотивация, безкорисната цел, разумната лоялност, емпиричната памет, дисциплинирания характер и безусловната лична преданост към изпълнението на волята на райския баща. 6737756,8 Тези 7 години на очакване бяха време за самоанализ и самодисциплина в делата на Вселената такива кризи демонстрират колосалната сила на разума като фактор за духовен избор. Повечето. Жизнено важни решения на всяко нравствено еволюционно създание се определят от образованието, възпитанието и опита. Но вътрешният дух притежава всички възможности за установяването на пряк контакт с такива способности на човешката личност, които обославят твърдост на характера, позволявайки на всецело посветената воля на създанието да извършва поразителни актове на преданост на волята и пътя на райския баща. Именно такава е историята на Амадон, модифицираният човек, помощник на Ван. 6-7-3-8-757,1 Амадон е изтъкнатият човек, героят от бунта на Луцифер. Този потомък на Андон и Фонта беше едно от тези сто създания, които пожертваха своята плазма за персонала на Калигастия и от тогава той беше прикрепен към Ван като негов партньор и човешки помощник. Амадон реши да застане на страната на своя ръководител, заедно с който той измина целия дълъг и тежък път на борбата. С въодушевление гледахме ние как това дете на еволюционните раси оставаше непреклонно пред софистиката на Делигастия, как в течение на цялата седемгодишна борба той. Неговите верни другари с неизменна устойчивост отразяваха всички лъжливи учения на блестящия калигастия. 6739757,2 калигастия, притежавайки висш интелект и огромен опит в вселенските дела, се отклони от пътя, падна в обятията на злото. Амадон, притежаващ ниш интелект и изцяло лишен от вселенски опит, остана непоколебим в служенето на Вселената и верността на своите другари. Ван използваше и разума и духа във величествено и действено обединение на интелектуалната решимост и духовната проницателност, благодарение на което достигна висшето. Възможно ниво на емпирична реализация на личността. Пълното единение на разума и духа е потенциал за създаването на свръхчовешки ценности, и реалности. 6-7-3-1-0-757,3 може безкрайно дълго да се разказва за поразителните събития на тези трагични дни. Накрая настана време, когато и последната личност взе окончателно решение, и тогава, но едва тогава, един от всевишните на Едемия пристигна с кризисната група на Мелхиседек, за да поеме властта на Орантия в свои ръце. В Еросън беше унищожена панорамната експозиция за управлението на Калигастия и беше положено началото на изпитателната ера по възстановяването на планетата. 4. Стотицата на Калигастия след бунта. 6741 757,4. Последното огласяване разкри следната разстановка на силите сред членовете на телесния персонал на принца. Ван и неговият координационен съвет запазиха верността си. Спасиха се Анг и трима членове на съвета по въпросите на храната. Цялата комисия по въпросите на животновътството, както и целият съвет по въпросите на покоряването на животните, бяха обхванати от бунта. Фет се спаси заедно с пет члена на образователната група. Нот, заедно с цялата комисия по въпросите на занаятите и търговията, се присъединиха към Калигастия. Хеп и цялата колегия по бългооткровена религия останаха верни на Ван и неговите благородни другари. Лут, заедно с цялата комисия по въпросите на здравеопазването, се оказаха сред. Заблудилите се. Всички членове на съвета по въпросите на изкуството и науката запазиха своята преданост, но тут и цялата комисия по въпросите на племенното управление се отклониха от пътя. Така от стоте члена на персонала се спасиха 40, а в последствие те бяха прехвърлени в Ярусем, където продължиха своето пътешествие към рая. 67427575 те присъединили се към бунта члена на планетарния персонал избраха за свой лидернот. Те слушаха на метежния принц с вяра и истина, но скоро откриха, че са се оказали лишени от поддръжка от системните контури на живота. Те осъзнаха, че са били понижени до положението на смъртни същества. Оставайки си свръхчовешки създания, те в същото време бяха материални и смъртни. В опит да увеличи техния брой, дали гъстия заповяда незабавно да се прибегне към полова репродукция, прекрасно знайки, че рано или късно 60-те члена на изначалната стотица и техните 44 модифицирани помощника андоните трябваше да умрат. След падането на Далматия неверните членове на персонала мигрираха на север и изток. Техните потомци още дълго бяха известни като нудити, а района на тяхното обитание – като земята на нуд. 6743758 и присъствието на тези необичайни мъже и жени, поставени от бунта в безисходно положение и скоро започнали да встъпват в брачни отношения с землените, не можеше да не породи преданията, разказващи за боговете, спускащи се при хората, за да се съединят с смъртните. Така се появиха множество легенди, които, явявайки се в основата си митове, се основаваха все пак на фактическите събития, станали след завършването на бунта. Впоследствие тези легенди влязоха в преданията и традициите на различни народи, чието прародители встъпваха в контакт с нудитите и техните потомци. 6744758.2 лишените от духовна поддръжка метежни членове на персонала съответно умряха от естествена смърт. И последващото идолопоклонство се появи в хората до голяма степен от желанието да се увековечи паметта за тези дълбоко почитани същества от епохата на Калигастия. 6745758,3, когато членовете на стотицата на Калигастия се появиха на Урантия, те бяха временно разделени от своите настройчици на съзнанието. Веднага след пристигането на попечителските Мелхиседек всички верни личности, освен Ван, бяха върнати в Ярусем, където се присъединиха към очакващите ги настройчици. Ние не знаем съдбата на 60-те метежни членове на персонала, техните настройчици и досега се намират в Ижерусем положението на нещата безусловно ще остане неизменно до тогава, докато не. Завърши съда над всички участници в бунта на Луцифер и не бъде. Определена участа на всеки от тях. 6746758,4 на такива същества като ангелите и промеждутъчните създания им беше много трудно да разберат как толкова блестящи и ползващи се с такова доверие управители като Калигастия и Далигастия са могли да се отклонят от пътя, да извършат предателско злодеяние. За разлика от тези, които умишлено и преднамерено вдигнаха бунта, съществата попаднали в обятията на порока бяха въведени в заблуждение от своите началници предани на своите лидери, на които се доверяваха. Също така лесно беше да се. Завоява поддръжката на примитивно мислещите еволюционни смъртни. 6, 7, 4, 758,5 – огромното мнозинство от всички човешки и свръхчовешки същества – паднали жертва в бунта на Луцифер в както и възстанията, избухнали на различните въведени в заблуждение планети, вече отдавна искрено се разкаяха за своите грехове. И ние дълбоко вярваме в това, че всички чистосърдечно разкаяли се грешници ще бъдат в една или друга форма възстановени в права и ще могат да се върнат към един от етапите на Вселенско служене, когато извечно древните завършат наскоро започнатото съдебно гледане на обстоятелствата свързани с бунта в Сатания. Пет преките последици от бунта 6751-758,6 в течение на почти 50 дни след началото на бунта, в Далматия и нейните покрайнини цареше дух на огромно объркване. Беше предприят опит за пълна и радикална реорганизация на целия свят, революцията дойде да смени еволюцията като метод за развитие на културата и подобряването на расите. Сред превъзхождащите и частично подготвените обитатели в Далматия се наблюдаваше внезапно повишаване на културното ниво, но когато новите и радикални методи се пренасяха на съседните народи, това веднага довеждаше до неописуемо объркване и расов ад. В съзнанието на полуразвитите примитивни хора от това време свободата бързо се превърна във всепозволеност. 6752758,7 Скоро след бунта целият метежен персонал беше принуден активно да се отбранява от полудивашките орди, атакуващи градските стени в резултат от преждевременното вношение в тях на доктрината за свободата. И още много години преди прекрасната столица да изчезне в южните води, въведените в заблуждение и заблудени полуварварски племена от отдалечените от Далматия територии се нахвърлиха на великолепния град, заставяйки метежния персонал и неговите помощници да бягат на север. 6753-759,1 Планът на Калигастия по незабавното преустройство на човешкото общество в духа на неговите идеи за лична свобода и групови привилегии бързо доведе до повече или по-малко пълен провал. Скоро обществото се върна към предишния си биологически статус и еволюционната борба започна отново, тъй като по своето развитието беше отхвърлено почти на това ниво, на което се намираше при създаването на режима на Калигастия, толкова ужасяващ беше. Хаоса, в който се оказа въвлечен света в резултат от този преврат. 6-7-5-4-759,2 След изминаването на 162 години след бунта върху Далматия се стовари приливна вълна и световната столица се скрип от морските води. Земята се повдигна едва след като почти всички следи от благородната култура на тези забележителни векове бяха унищожени. 6755759,3 към това време, когато първата планетарна столица отиде под водата, нея я населяваха само нишите типове сангикски раси на Орантия, вероотстъпници, превърнали храма на отеца в място за поклонение на ног, лъжливия бог на светлината и огъня. 6. Ван непоколебиният. 67617594 последователите на Ван своевременно отидоха в планинските райони на запад от Индия, където не ги заплашваше опасността от нападение от страна на обърканите раси, жителите на низините, и откъдето те замислиха да започнат възраждане на света, подобно на своите древни предшественици бадонитите, които без да държат сметка се трудеха за благото на човечеството малко преди появата на сангикските племена. 6.7.6.2.759,5, преди пристигането на попечителските мелхиседек, Ван предада управлението на човешките дела на 10 комисии, във всяка от които влизаха по 4 човека, тези комисии съответстваха на групите, съществуващи при режима на принца. Стършите носители на живота, постоянно обитаващи на планетата, временно оглавиха този съвет от 40 члена, който действаше в течение на 7-те години очакване. След като 39-те верни члена на персонала се върнаха в Ярусем, тези функции преминаха към Аналогичните групи амадунити. 6, 6, 759,6 – тези амадунити произлязоха от групата от 144 предани Андунити, към които принадлежеше амадун, с чието име те започнаха да се наричат. Тази група включваше 39 мъже и 105 жени. 56 от тях бяха безсмъртни и всички, с изключение на амадун, бяха преобразувани заедно с верните членове на персонала. Останалите членове на този изумителен отряд до края на своите дни в плът оставаха на земята под ръководството на Вани. Амадон. Те бяха биологичната закваска, давайки потомство и издигайки от своите редове световни лидери през цялата продължителност на тази дълга и мрачна ера, настъпила след завършването на бунта. 67647597 Ван беше оставен на Орантия до идването на Адам като фактически глава на всички свръхчовешки личности, действащи на планетата. В течение на над 150 000 години Иван и Амадон поддържаха своите сили благодарение на Дървото на живота и специалната жизнена опека на Мелхиседек. 6765759,8 дълго време Орантийските дела се намираха във владение на 12-те Мелхиседек, съвета на планетарните попечители, утвърден с разпореждането на старшия управител на съзвездието, Всевишният баща на Нурлатядек. В тясна връзка с попечителските Мелхиседек действаше консултативния съвет, в който влизаха един от преданите помощници на падналия принц, двама постоянно намиращи се на планетата носители на живота, преминалия стаж тринитизиран син, доброволен син учител, ярка вечерна звезда от Авалон, периодически, глава на Серафимите и Херовимите, съветници в две съседни планети, главен ръководител на подчинените ангели, а също така Иван, главнокомандващ промеждутачните създания. Така се осъществяваше ръководството и управлението на Орантия до пристигането на Адам. Не е чудно, че храбрият и предан Ван влезе в съвета на планетарните попечители, така дълго управляващи делата на Орантия. 6766-760,1, два на попечителски мелхиседек извършиха. Истински подвиг. Те запазиха остатъците от цивилизацията и тяхната. Планетарна политика добросъвестно се провеждаше в живота от Ван. Хиляда години след бунта по целия свят имаше вече над 350 напреднали групи. Тези предни постове на цивилизацията се състояха основно от потомци на лоялните андонити с известни примеси на сангикска кръв, на първо място кръвта на синия човек, както и на нодитите. 6 7, 7 7602 независимо от страшната деградация, до която доведе бунта, на Земята съществуваха немалко много обещаващи в биологично отношение линии. Под наблюдението на попечителските Мелхиседек, Ван и Амадон продължаваха да помагат на естествената еволюция на човешката раса, спомагайки за физическото развитие на човека, докато то не достигна това кулминационно състояние, което позволи да се изпратят на Орантия материален син и материална дъщеря. 6768760,3 Ван и Амадон напуснаха Земята скоро след пристигането на Адам и Ева. След няколко години те бяха приведени в Ярусем, където Ван се присъедини към очакващия го настройчик. По-настоящен Ван служи на интересите на Орантия и едновременно очаква заповед за продължаване на своя дълъг, дълъг път към съвършенството на рая и към неразкрития бъдещ формиращ се корпус на смъртните завършили. 6769760,4 следва да се отбележи, че когато Ван се обърна към Всевишните на Едемия след поддръжката, която Луцифер получи на Орантия от страна на Калигастия, бащите на съзвездието веднага изпратиха решение, в което напълно поддържаха Ван. Това решение не достигна до него поради това, че планетарните комуникационни контури бяха разединени в процеса на предаването на това съобщение. Едва наскоро беше установено, че самото постановление се е задържало в линейния предавател на енергия, където е останало по време на изолацията на Орантия. Без това откритие, направено в резултат от разследването, предприето от промеждутъчните създания на Орантия, публикуването на това решение щеше да може да се възстанови едва след възстановяването на Орантия в контурите на съзвездието. И това очевидно недоразумение в системата за междупланетна връзка стана възможно поради това, че предавателите на енергията са способни да приемат и предават информация, но самите те са неспособни да изпращат съобщения. 6.7.6.1.0.760.5 – Формалният статут на Ван в съдебните архиви на Сатания беше фактически и окончателно утвърден едва след регистрацията в Ерусем на това решение на отците на Едемия. 7. Далечните последици от греха. 6771 760,6 Когато създанието преднамерено и упорито отхвърля светлината, субективните, центростремителни, последствия на такова поведение са едновременно неизбежни и индивидуални и се отнасят само за божеството и конкретното създание. Поръчното волево създание само жен е такива разрушителни за душата плодове на порока. 6772 761,1 Но по друг начин стоят нещата по отношение на външните последствия от греха. Обективните центробежни. Последствия от греха са едновременно неизбежни и колективни и се отнасят до всяко създание, действащо в пределите на сферата на влияние на такива събития. 6773 50 хиляди години след падането на планетарната. Администрация земните дела се намираха в запуснато и изоставено състояние, човешката раса почти нищо не прибави към общото еволюционно ниво, съществуващо до пристигането на Калигастия, което стана 350 хиляди години преди това. В някои отношения беше постигнат прогрес, в останалите области много беше изгубено. 6774-761,3 последствията от греха никога не биват чисто локални. Административните сектори на Вселените напомнят организъм, бедата на една личност в някаква степен става обща беда. Грехът, явявайки се отношение на съществата към реалността, неизбежно носи своите отрицателни плодове на всички взаимосвързани нива на вселенски значения но последствията от погрешните разсъждения, злодейските постъпки или греховните намерения в пълна степен се усещат само на нивото на самите простъпки. Нарушаването на Вселенския закон може да бъде съдбовно на физическо ниво без особено сериозни последствия за разума и без нанасене на ущърп на духовния опит. Грехът е изпълнен с възможни съдбовни за запазването на личността. Последствие едва тогава, когато се явява отношение на цялото същество, когато става избор на разума и желание на душата. 6775-761,4 Последствията от злото и греха се проявяват в материалната и социална сфери и понякога могат да доведат даже до забавен на духовния прогрес на някои нива на вселенската реалност, но... Грехът на едно същество никога не лишава друго от реализацията на божественото право – запазването на личността. Единствено самият индивид може да постави под заплаха вечния живот с решенията, които взема неговия разум и с избора, който прави неговата душа. 6776-761,5 на урантия грехът почти не се отрази на биологичната. Еволюция, на неговото влияние се прояви в това, че смъртните раси не успяха да извлекат всички блага от адамическото наследство. Грехът много забавя интелектуалното развитие, нравствения ръст, социалния прогрес и масовите духовни придобивки. Но той не препятства най-високите духовни постижения на всеки индивид, който взема решение да познае Бога и искрено да изпълнява неговата божествена воля. 6777761,6. Калигастия вдигна въстание. Адам и Ева извършиха. Простъпка, но нито едно смътно създание, родило се в последствие на Орантия, не понесе лични духовни загуби поради тези груби грешки. Всеки Орантиец, появил се на света след бунта на Калигастия, беше в една или друга степен наказан във времето, но това никога в ни най-малка степен не заплаши бъдещото благополучие на такива същества във вечността никой и никога не бива обричан на съдбовни духовни лишения заради чужди грехове. Независимо от широките последствия в административната, интелектуална и социална сфери, грехът е изцяло личен, както по отношение на моралната отговорност, така и по своите духовни последствия. 6778-761,7, макар че ние сме неспособни да постигнем мъдрост, допускаща такива катастрофи, ние винаги забелязваме това благотворно въздействие, които тези локални отклонения оказват в мащабите на цялата Вселена. 8. Човешкият герой от бунта. 6 7 8, 1, 761, 8 Много храбри същества са противостояли на бунта на Луцифер в различните светове на сътения, но документите на Селвин Тон описват Амадон като най фигура в цялата система. Триумфът на този човек се заключаваше в това, че той отхвърли многобройните подстрекателства към метеж и запази непоколебима вярност към Ван. Те стояха рамо до рамо, непоклатими в своята преданост на върховната власт на невидимия баща и неговия син Михил. 6782762,1 по време на тези знаметнателни събития, аз се намирах в ведемия и досега помнява одушевлението, което изпитвах слушвайки се в пространствените съобщения на Селвингтон, ежедневно съобщаващи за невероятната устойчивост, трансцендентално самоотдаване и безпределна преданост на това някога полудиво същество, произлязло от изначалния експериментален род на андоническата раса. 6783-762,2 от Едемия до Селвингтон и Уверса, в течение 7 дълги години, първият и неизменен въпрос на всяко подчинено. Небесно същество за събитията свързани с метежа в Сатания беше. Какво се чува за Орантийския Амадон, запазвали своята устойчивост? 6784-762,3, макар че бунтът на Луцифер ограничи възможностите на локалната система и нейните паднали светове, макар че загубата на този син заедно с въвеждането в заблуждение на партньорите затрудни. Прогреса на съзвездието Норлат Ядек, помислете за значението, което имаше широката демонстрация на въодушевяващото поведение на едно единствено дете на природата и неговия решителен отряд от 143 единомишленици, устойчиво защитаващи висшите принципи на ръководство и управление на Вселената пред лицето на колосалния и враждебен натиск от страна на своето вероломно началство. И повярвайте ми, сега ползата, извлечена от Вселената Небадун и свръхселената Орвонтон, значително превишава цялото сумарно зло и страдания, принесени от бунта на Луцифер. 6, 7, 8, 5, 762, Всичко това е възхитително трогателно и във висша степен забележително потвърждение на мъдростта на плана на Всеобщия баща по мобилизацията в рая на корпуса на смъртните, завършили по създаването на тази огромна група тайнствени служители на бъдещето на първо място от обикновените възходящи смъртни, такива като непоклатимия Амадон. 6786-762,5, представено от Мелхиседек от Небадон. Социалното значение на войната 785,6 В миналите векове ожесточените войни водеха към социални промени и спомагаха за освояване на нови идеи, такива, каквито не можеха да хрумнат на хората по естествен път за 10 000 години. Ужасната цена, която се налагаше да се плаща за някои предимства на войната, се заключаваше в това, че обществото временно биваше отхвърляно назад към варварството, на цивилизованото благоразумие се налагаше да се отказва от своите права. Войната е силно действащо лекарство, много скъпо и пределно, Опасно, макар че нерядко лекува някои от социалните болести, понякога то убива пациента, разрушава обществото. 785,7, Постоянната потребност от отбрана на държавата създава много нови и прогресивни социални преобразования. Днес обществото ползва цял ред полезни нововъведения, поначало имащи изключително военен характер. То е задължено на войната даже за появата на танца, една от древните форми на който бяха военните упражнения. 702 7858 Войната имаше социално значение за миналите цивилизации поради следните причини 7024 7859 Тя изискваше дисциплинираност, укрепваше сътрудничеството. 702 2 Поощряваше устойчивостта и храбростта. 702 785,113. Възпитаваше и укрепваше национализма. 7027785124 Унищожаваше слабите и неприспособени народи. 7028785135 Развенчаваше иллюзиите за първобитното равенство и избирателно разслояване на обществото. 702978514 Войната носи в себе си определена еволюционна ценност, води към естествен подбор. Но с постепенния прогрес цивилизацията трябва да се откаже от нея така, както в своето време човечеството се отказа от владеенето на роби. В древността войните следваха пътешествията и културните контакти, тези цели с по-голям успех се постигат днес с помощта на съвременните средства за транспорт и връзки. Древните войни водеха към изтребление на изостаналите народи, но в резултат от съвременните конфликти се унищожава основно най-добрият човешки материал. Отначало войните укрепваха организираността и ефективността, днес тези качества станаха цел на съвременната промишленост. В миналото войната беше социалната закваска, заставяща човечеството да върви напред. Днес такъв резултат с голям успех се достига с помощта на честолюбието и изобретателността. Древните войни поддържаха представата за Бога на битките, но на съвременния човек му е казано, че Бог е любов. В миналото войната служеше за много полезни цели и беше незаменима опора при създаването на цивилизацията, но тя бързо се превръща в културен банкрут, неспособен да осигури дивиденти под формата на социална изгода, макар и до някъде съпоставими с ужасните загуби при обръщане към нея. 702 10 Някога лекарите вярваха в кръвопускането като панацея за много болести, но от тогава откриха по-добри средства за лечение на повечето от тези заболявания. 702-11-786,2. Така и международното кръвопролитие трябва. Непременно да отстъпи място за търсене на най-добрите методи за излекуване на болестите, от които страдат нациите. Народите на Урантия вече встъпиха в изполинската борба на националистическия милитаризъм с индустриализма и в много отношения този конфликт е аналогичен на многовековната борба на скотова децеловец целовец фермера. Но ако на индустриализма е съдено да удържи връх в тази борба с милитаризма, той следва да избягва заплашващите го опасности. Процъфтяващата промишленост на Орантия е заплашвана от следните фактори – 7.0.2.1.2.786.3.1. Силно теглене към материализма, духовна слепота – 70213 786,4 2 Поклонение пред властта на богатството, изкривяване на ценностите. 70214 786,5 3 Пороци на разкоша, културна незрелост. 70215 786,6 4 Все по-голяма опасност от празнота, равнодушие към служенето. 70216 786,7 5 Нарастване на нежелателната расова търпимост, биологично израждане. 70217786,86. Заплаха за стандартизираното индустриално робство, за костенелост на личностите. Трудът облагородява, но отекчителната работа затъпява. 70218786,9. Милитаризмът е автократичен и жесток, свиреп. Варварският милитаризъм повишава социалната организация на победителите, но разлага победените. Индустриализмът е поцивилизована система и трябва така да продължава своето развитие, за да помага за инициативата и да поощрява индивидуализма. Обществото следва с всички възможни методи да благоприятства развитието на самобитността. 70219786.10. Прославянето на войната би било грешка. Вместо това е нужно да се осъзнае значението на войната за обществото, за да може поточно да си представим какви изисквания трябва да удовлетворяват заменящите средства за продължаване развитието на цивилизацията. И ако вие не намерите такива адекватни замени, можете да бъдете уверени в това, че на войните още дълго няма да се сложи край. 7022078611 Човекът няма да приеме мира като нормален начин на живот, докато дълбоко и многократно не се убеди в това, че светът е. Най-добрият гарант за материално благополучие, а също и докато обществото не стане достатъчно мъдро, за да се научи да намира мирна замяна за удовлетворяването на свойствената на човека тенденция периодически да освобождава колективния импулс, помагащ да се изливат тези вечно натрупващи се емоции и енергии, които се отнасят към реакциите на хората за самосъхранение. 702-21-786,12, но макар и мимоходом, войната следва да се уважава. Като школа за опит, която е заставила расата на невежите индивидуалисти да се подчинят на централизираната власт, на главния ръководител. Старомодната война, по силата на присъщите свойства, действително издигаше за вождове велики хора, но в съвременните войни това не се случва. В търсене на лидери обществото е длъжно сега да се обърне към мирните завоевания, към промишлеността, науката и социалните постижения. 3. Първите човешки обединения. 7031 787,1 в най-примитивното общество ордата е всичко, даже децата са нейна общинска собственост. Еволюиращото семейство смени ордата във възпитанието на децата, докато формиращите се племена и кланове заеха нейното място като социални единици. 7032-787,2 Половото влечение и майчинската любов създават семейството. Но истинско управление се появява едва тогава, когато започват да се формират на семейни групи. До появата на семейство лидери на орди ставаха неформално избрани индивиди. Африканските, Бушмени и до сега се намират на този първобитен стадий, в тяхната орда няма вождове. 7.03.3 – 787,3 – Кръвните връзки започнаха да обединяват семействата в кланове, родови общини, които на свой ред образуваха племена, териториални общини. Войните и външният натиск караха родовите кланове да се обединят в племена, но именно занаятите и търговията позволяваха на тези примитивни групи да запазят, макар и относителен, вътрешноплеменен мир. 7034-787,4. Международната търговия ще съдейства за укрепване на мира на Орантия в значително по-голяма степен, отколкото каквито и да било сантиментални разсъждения за мирно планиране. За търговските отношения се действа развитието на езика и усъвършенстването на метода за връзка, както и появата на нови средства за комуникация. 7035-787,5 Отсъствието на общ език винаги е пречело на растежа. На мирните групи, но универсалният език на съвременната търговия станаха парите. Съвременното общество не се разпада в значителна степен благодарение на промишления пазар. Стремежът към приход е могъщ цивилизатор, когато се допълва с желанието да служиш на хората. 70367,6 В древността всяко племе съществуваше в обкръжението на концентричните кръгове на нарастващия страх и суеверия, затова някога съществуваше обичай да се убиват всички чужди, а по-късно да се поробват. Първоначалната представа за дружба означаваше приемане в клана, смяташе се, че членството в клана се запазва и след смъртта, което беше една от първите представи за вечен живот. 787,7. церемонията по приемането за член се заключаваше в това, двете страни да пият взаимно от своята кръв. На други места вместо кръв обменяха слюнка, така се появи практиката на социалната целувка. И всички церемонии по обединението, билото брак или приемане за член на клана, неизменно завършваха с 7038-787,8. В по-късни времена се използваше кръв, разредена с червено вино, а с времето церемонията по приемането на нови членове започна да завършва само с червено вино. Тя се изразяваше в съприкосновение с винени чаши и тяхното последващо пресушаване. Сред юдеите съществуваше видоизменена форма на церемонията на приема. Техните арабски предци се възползваха от клетва, която тогава произнасяха, като ръката на кандидата се полагаше на детеродния орган на местния от племето. Юдеите се отнасяха към приемането в. Своята среда на чуждоземци с добри братски чувства. Отнасяйте се с Чуждоземците, живеещи сред вас, както към своя народ, обичайте ги както себе си. 7.03.9.787.9 Дружеското отношение към гостите беше проява на временно гостоприемство. Преди заминаването на гостите чинията се щупваше на две части и едната половина даваха на отиващия си приятел, за да може това да послужи като препоръка на хазаите за нови гости, които можеха да дойдат по-късно. Обикновено гостите внасяха своя принос, като разказваха истории за пътешествия и приключения. Древните разказвачи придобиха такава популярност, че в резултат се. Появиха забрани за подобни занимания, докато траеше ловният сезон или прибирането на реколтата. 703107881 първите мирни съглашения бяха кръвните връзки. Посланиците на две връждуващи племена пристигаха за сключване на мир, за да засвидетелстват своята почит, след което си правеха разрез в кожата, докато не потечеше кръв, и провъзгласяваха мир. 7.03.1.1.788.2 Първите мирни делегации се състояха от мъже, водещи най-хубавите девойки от своето племе за сексуално удовлетворяване на някогашните си врагове. Така половата страст се използваше за потискане на воинствеността. Племето, удостоено с такава чест, изпращаше ответни посланици от групата на своите девойки, след което се установяваше траен мир. Скоро бяха разрешени смесените бракове между семействата на племенните вождове. 4. Клановете и племената. 7041 788,3 Първата мирна група стана Семейството, след това Кланът, Племето, а по-късно Нацията, която съответно се превърна в съвременна териториална държава. Фактът, че днешните мирни групи вече отдавна надхвърлиха границите на кръвните връзки и обхващат нациите, дава голяма надежда, независимо от това, че народите на Орантия и до сега губят огромни суми за военна подготовка. 788,4 клановете представляваха кръвно свързани групи в пределите на едно племе, съществуващи по силата на някои общи интереси. 7 0, 4, 3, 788, 5, 1 Произход от общи предци. 704 4 788 6, 2. Привързаност към общ религиозен тотем. 704 5, 788 073. Общ диалект 704 6 788,84. Общо място на обитаване. 7047 788,95. Страх пред общите врагове. 708-788,10-6. Общ военен опит. 709-788,11. Предводителите на клана винаги са се подчинявали на вожда на племето. Поранното племенно управление представляваше свободна конфедерация на клановете. Австралийските аборигени така и не създадоха племенната форма на управление. 7 0, -0 788,12, Племенните вождове на мирното време обикновено принадлежаха към майчината линия. Военните вождове образуваха бащината линия. Съдът при племенните вождове и първите царе се състоеше от предводителите на клановете, които обикновено бяха канени при царя няколко пъти в годината. Това му позволяваше да ги следи и да си осигурява тяхното сътрудничество. Клановете носеха полза в местното самоуправление, но те съществено задържаха формирането на крупните и силни нации. 5. Зараждането на управлението. 7051 788,13 Всяка човешка институция има начало и гражданското управление е резултат от постепенната еволюция точно така, както и бракът, промишлеността и религията. Започвайки с древните кланове и. Първобитни племена, сменящи се един друг типове човешко управление, постепенно възникваха и изчезваха чак до появата на тези форми на социално и гражданско регулиране, които характеризират втората третина на 20 век. 7052-788,14 с постепенното образуване на семейните единици в организацията на клана, обединения на еднокръвните семейства, бяха заложени основите на управлението. Първото истинско правителство стана съветът на старейшините. Тази регулативна група се състоеше от старци, отличаващи се по някакъв начин. Мъдростта и опитът отдавна се ценяха даже от диваците. Настъпи продължителният период на господство на старейшините. Олигархията на старците постепенно се изля в идеята за патриархата 7053-789,1. В древния съвет на старейшините се съдържаше потенциалът на всички правителствени функции – изпълнителна, законодателна и съдебна. При тълкуване на действащите нрави съветът ставаше съд, определяйки нови форми на обществените обичаи – той. Ставаше законодателен орган, въвеждайки в сила нови заповеди. Закони, той представяше изпълнителен орган, Глава на съвета на старейшините стана един от предшествениците на появилите се в последствие вождове на племето. 7054789,2 В някои племена съветите се състояха от жени и жените от време на време възглавяваха много племена. Някои племена червени хора запазиха учението на Унамонолонтон в своята привързаност към единогласното управление над съвета на Седемте. 7055789,3 Човечеството с труд освояваше истината, че в общество. Където няма единство, е невъзможно да се решават нито мирни, нито военни въпроси. Примитивните съвещания рядко донасяха полза. Хората отдавна разбраха, че армията, възглавявана от група предводители от различни кланове, е неспособна да противостои на войската, начало на която стои един човек. Войната винаги създаваше царе. от отначало военачалниците се избираха само за военна служба. При настъпване на мира те предаваха някои свои пълномощия, а техните задължения приемаха все по мирен характер. Но постепенно те започнаха да посягат и на мирното време, стремейки се да продължат своето управление в периода между войните. Те правеха така, че войните да следват една след друга без големи интервали. Тези древни главнокомандващи не обичаха да живеят в мир. 7057-789,5. В по-късни времена някои вождове се избираха не за военна, а за друга служба и критериите за отбор бяха необичайни физически данни или забележителни лични качества. Сред червената раса нерядко имаше два типа вождове – мирните племенни вождове и наследствени военачалници. Мирните управители бяха също така съдии и учители. 7058-789,6 Начало на някои древни общини стояха шамани, които често изпълняваха функцията на вождове. Един и същи човек можеше да изпълнява задълженията на жрец, лекар и управител. Често. Древните царски знаци за отличие първоначално бяха символите или емблемите, украсяващи дрехите на жреците. 7059789,7 Такъв е пътят за постепенното установяване на изпълнителната власт. Съветите на клановете и племената продължаваха да изпълняват съвещателна функция, явявайки се и предшественици на появилите се по-късно законодателна и съдебна клонове. По-настоящем всички тези форми на примитивно управление съществуват при различните африкански племена. 6. Монархическото управление. 7061 789,8. Ефективното държавно управление възникна с появата на вожда, притежаващ цялата пълнота на изпълнителната власт. Човекът разбра, че успешното управление е възможно само чрез издигане на опълномощени личности, а не на идеи. 7062789,9 Системата на управление израсна от представите за власт, семейство или богатства. Когато патриархалният царски син ставаше истински цар, той понякога се наричаше баща на своя народ. По-късно се смяташе, че царете произхождат от героите. А още по-късно властта започна да се предава по наследство, което се обясняваше с вяра в божествения происход на царете. 70.6.3. 789.10. Предаването на властта по наследство позволяваше да се избегне анархията, довеждаща преди до смут в периода между смъртта на царя и избирането на неговия приемник. Семейството имаше биологически глава, а кланът – избран естествен предводител, но племената и появилата се в последствие държава нямаха естествен. Лидер и това стана още една причина вождовете царе да започнат да предават своята власт по наследство. 7064790,1. Представата за царските семейства и аристокрацията също се основаваше на обичаи, признаващи именното владение в клановете. В края на краищата приемствеността на царската власт започна да се смята за свръхестествена, предполагаха, че царската кръв може да се проследи до времената на телесния персонал на принц Калигастия. Царете се превръщаха в идоли, внушаващи прекомерен страх, и се появи особен маниер на говорене. Не толкова отдавна се смяташе, че съприкосновението с царя избавя от недък и някои народи на Орантия и до сега вярват в божествения происход на своите привилегии. 7065-790,2 Превърнатият идол, древен цар често биваше държан в изолация, той се смяташе за твърде посветен, за да може да се гледа освен по празници и свещени дни. Обикновено се избираше олицетворяващ го представител, което положи началото на длъжността премиер министър Първото длъжностно лице на кабинета стана чиновник, разпореждащ се с храната, скоро след това се появиха и други. След известно време управителите започнаха да назначават свои представители, отговарящи за търговията и религията, и появата. На кабинета стана непосредствена крачка към деперсонализация на изпълнителната власт. Тези помощници на древните царе станаха признатите благородници, а жената на царя постепенно се издигна до статута на царица, щом жените започнаха да се ползват с по-голямо уважение. 70, 6, 6 7903 Откриването на отровите даде на безкруполните управители огромна власт. Древното придворно магиосничество носеше дяволски характер, омагиосаните врагове на царя скоро умираха. Но даже и най-деспотичният тиранин се подчиняваше на известни ограничения, в крайна сметка, сдържаше го неотстъпният. Страх от това да бъде вероломно убит. Шаманите, знахарите и жреците винаги държаха царете за юздите, а по-късно сдържащо начало станаха земеделците, аристокрацията клановете и племената просто въставаха, отхвърляйки своите деспоти и тирани. Когато смесените управители биваха осъждани на смърт, често им даваха възможност да извършат самоубийство, което положи началото на древния обичай да свършва живота си със самоубийство при някои обстоятелства. 7. Първобитните клубове и тайните общества 7.0.7.1. 790.4. Първите социални групи се определяха по кръвнородство. Обединението водеше към нарастване на клана. Смесеният брак стана следващият етап на увеличаването на групата и образувалото се в резултат съставно племе стана първият истински политически орган. Следващата крачка в социалното развитие стана еволюцията на религиозните култове и политическите клубове. Първите от тях се появиха като тайни общества и имаха изключително религиозен характер, впоследствие те започнаха да изпълняват регулативна функция. В началото в тях влизаха само мъже, по-късно се появиха и женски групи. Скоро те се разделиха на два класа социално-политически и религиозно-мистични. 7072-790,5, тайният характер на тези общества се обясняваше с много причини, сред които бяха следните. 7073-790,6-1. Страх да си навлечеш недоволството на управителите поради нарушаването на някакво табу. 7074-790,7-2. Изпълнение на религиозни обреди на племенното мълцинство. 7075-790,8-3. Пазене на важни, духовни или търговски тайни. 7076 790,94 изпълнение на особени заклинания или магиосничество. 7077-790,10 самата тайнственост на тези общества осигуряваше на членовете си унази власт над съплеменниците им, която дава тайната. Тайнствеността стала Скай чеславието, е преминалите през обреда на посвещението бяха социалната аристокрация на своето време. След инициацията юношите ловуваха с мъжете, докато преди това събираха плодове с жените. И най-голямо унижение за юношата, позор пред цялото племе, ставаше неуспехът при изпитване на половата зрелост. В този случай го оставяха извън пределите на мъжкото общество, сред жените и децата, смятайки го за подобен на жена. Освен това на тези, които не бяха преминали инициация, не се разрешаваше да се женят. 791,1 още в дълбока древност първобитните хора учеха своите юноши на полуздържаност. Стана обичай да се вземат момчета от семейството в пубертетния период преди женитбата, доверявайки тяхното образование и възпитание на тайните мъжки общества. И една от основните функции на тези клубове беше контролът над поведението на младия човек, което предотвратяваше появата на незаконно родени деца. 7079-791,2 Проституцията като източник на доходи възникна, когато тези мъжки клубове започнаха да плащат пари за използване на жени от други племена. Но подредните древните групи изобщо не страдаха от полова разпуснатост. 70710791,3, инициацията на юношите обикновено продължаваше повече от 5 години. С тези обреди бяха свързани многобройни самоистезания и нанасени болезнени порязвания. Първите обрязвания се извършваха като обред, свързан с посвещението в едно от такива тайни братства. Един от елементите на инициацията беше изрязването по тялото на племенните знаци, татуировката възникна от такива символични членства, Подобни изтезания, съвкупност с многобройните решения, се предназначаваха за закалка на юношите, за да им бъдат внушавани представи за реалността на живота и за неговите неизбежни трудности. Тази цел по-успешно се постигаше с помощта на появилите се по-късно атлетически игри и физически състезания. 70711 791,4 Но тайните общества действително се стремяха към усъвършенстването на нравствеността на юношеството. Едно от основните предназначения на пубертетните ритуали беше да се внуши на момчето, че не трябва да докосва чужди жени. 70712791,5 след години жестока дисциплина и подготовка, и малко преди женитбата, младите хора обикновено биваха освобождавани, предоставяйки им кратко време на отдих и свобода, след което те се връщаха, за да се оженят, и до края на дните си се подчиняваха на племенните табу. Този древен обичай съществуваше. През всички векове и се запази до наши дни под формата на нелепата представа за необходимостта да улегне. 70713791,6 В последствие много племена решиха да формират тайни женски клубове с цел подготовка на големите момичета за омъжване и майчинство. След инициацията на девойките се разрешаваше да се омъжат и да посещават сгледи, което в това време съответстваше на излизане в обществото. Още в древността се появиха женските ордени, даващи обед за безбрачие. 70714791,7 скоро се появиха публичните клубове, организации, създавани от групи неженени мъже и неумъжени жени. В действителност тези обединения бяха първите училища. И макар че мъжките и женски клубове бяха склонни да се преследват един друг, някои по-прогресивни племена, след общуване с учителите от Далматия, започнаха да експериментират със съвместно обучение и създаване на училища интернати и за двата пола. 70715791,8 Тайните общества спомагаха за постепенното създаване на социалните късти, основно за сметка на тайнствения характер на процедурата на посвещението. Членовете на тези общества първоначално носеха маски за всяване на страх в любопитните към техните скръбни обреди, поклонението пред предците. По-късно тези ритуали се превърнаха в псевдоспиритични сеанси, на които уж се появяваха духове. Древните общества за повторно раждане използваха своята символика и особен таен език, освен това те се отричаха от някои видове храна и напитки те изпълняваха функцията. На нощни пазители на реда и се занимаваха с най-различна обществена дейност. 70716792,1 Всички тайни общества биваха задължавани да полагат клетва, изискваха конфиденциалност и биваха учени да пазят тайна. Тези ордени внушаваха ужас и държаха в подчинение масите, освен това те действаха като общество на бдителност и така фактически практикуваха ринчуване. Те станаха първите шпиони, когато племената бяха във война, и първите агенти на тайната полиция, когато настъпеше мир. Най-доброто им качество беше това, че караха нехайния към средствата цар да се опасява за своя живот. За да ги неутрализират, царете си създаваха собствена тайна полиция. 70717792,2 тези общества доведоха до появата на първите политически партии. Отначало управлението на партийна основа се изразяваше в противопоставяне на силните срещу слабите. В древността смяната на правителствата ставаше едва след гражданска война, убедително доказателство за това, че слабите са станали силни. 70718792,3 търговците наемаха членовете на такива клубове за събиране на дългове, управителите за събиране на налози. В течение на дълго време облагането с налози се посрещаше на нож. Една от най-древните форми беше десятъкът, една десета част от дохода или трофеите. Първоначално налозите се вземаха за издържането на царския двор, но се оказа, че налозите е по-лесно да се събират, отколкото да се жертват за нуждите на храма. 792,4, Постепенно тези тайни общества станаха първите благотворителни организации, които по-късно се превърнаха в. Религиозни общества предшественици на църквите. Съответно, някои от тези общества придобиха междуплеменен характер, превръщайки се в първите международни братства. 8. Обществените класи. 7081 792,5 Умственото и физическо неравенство на хората неизбежно води до появата на обществени класи. Делението на социални слоеве отсъства само в най-примитивните и най-развити светове. Взората зората на цивилизацията все още не започва диференциация на различни нива, докато свят, утвърдил се в светлината и живота, основно се е избавил от такова деление на човечеството на класи, което е толкова характерно за всички промеждутъчни еволюционни стадии. 7082-792,6 С преминаването на обществото от дивачество към варварство неговите човешки компоненти започват да показват тенденция към обединяването на класите по силата на следните причини. 7083-792,71 Естествени, връзка, родство и брак, първите социални различия се основаваха на пола, възрастта и кръвта, родство с вожда. 7084-792,82 Лични, признаване на способности, устойчивост, умения, сила на духа, след които скоро последва признаване на езиковото майсторство, знания и умствени способности. 7085-792,93 Случайни, войната и емиграцията водеха към разграничаването на човешки групи. Мощно въздействие върху еволюцията на класите оказаха завоеванията, отношението на победителя към победения, докато робството доведе до първото деление на обществото на свободни и крепостни. 7086-792,104. Икономически, богати и бедни. Богатството и владеенето на роби беше изходната причина за появата на едно от класовите общества. 7087 792115 Географски, класите се образуваха с появата на селски и градски колонии. Както градът, така и селото допринасяха за разделението на скотовади земеделци и търговци-промишленици с техните противоположни възгледи и реакции. 7088792,126. Социални, класите постепенно се образуваха в съответствие с тези оценки на социалното значение на различните групи, които се даваха от хората. Сред най-древните деления от такъв род бяха разграниченията между жреци и учители, управители и войни, капиталисти и търговци, обикновени работници и роби. Робът беше лишен от възможността за придобиване на капитал, макар че понякога наемният работник можеше да вземе решение да стане капиталист. 708 7931 7 Професионални, с увеличаване броя на професиите се появи тенденцията към образуването на касти и гилдии. Работниците се деляха на три групи – професионални класи, където влизаха шамани, квалифицирани работници и неквалифицирани работници. 7 0 8 1 0 793, 2, 8 религиозни. Древните култури клубове създаваха свои собствени класи в пределите на клановете и племената и благочестието и мистицизмът на жреците им позволяваха в течение на дълго време да остават отделна социална група. -1 -1 9 Расови. Присъствието на две или няколко раси в пределите на дадена национална или териториална цялост обикновено довежда до образуването на расови касти. Изначалната кастова система на Индия, както и на древния Египет, се основаваха на цвета на кожата. 70812 793,410 Възраст, младост и зрелост. В племената момчето се намираше под контрола на бащата до неговата смърт, докато девойката се намираше под майчинска опека до своето омъжване. 70813-793,5, гъвкавите и изменящи се обществени класи са задължителни за една еволюираща цивилизация, но когато класата става каста, когато социалното членство става строго, повишаване на социалната стабилност се придобива за сметка на понижаването на личната инициатива. Макар че социалната каста решава проблема за мястото на човека в общественото производство, тя рязко ограничава индивидуалното развитие и фактически пречи на социалното взаимодействие. 70814793,6, образувани по естествен начин, обществените класи ще се запазват до тогава, докато човекът не стигне до тяхното. Еволюционно унищожаване за сметка на разумното използване на някои биологични, интелектуални и духовни средства на прогресиращата цивилизация, например, 708.15.793.7.1. Биологично обновяване на расите, изборно отстраняване на нишите генотипи. Това ще помогне да се отстранят много видове неравенства на смъртните. 70816 793,8 2. Развитие на умствените способности с помощта на системата за образование, което ще стане възможно в резултат на такова биологично обновяване. 70817 793,9 3. Религиозно усилване на чувството на родство и братство на смъртните. 70818 793,10. Но тези смъртни ще могат да донесат своите истински плодове едва след много хилядолетия, макар че значителен и незабавен обществен прогрес ще бъде постигнат в резултат на разумното, мъдро и търпеливо използване на тези фактори за ускоряване на културния прогрес. Религията е могъщ лост, издигащ цивилизацията над хаоса, но той е безпомощен без опорна точка здравия и нормален ум, надежно опиращ се на здрава и нормална наследственост. 9. Правата на човека. 7091 793,11 Природата не дарява човека с никакви права. Всичко, което той има, е живот, както и свят, в който да го преживее. За да се убедите в това, е достатъчно да си представите вероятния изход от. Срещата на невъоръжен човек с гладен тигър в първобитните гори. Главното, което даде на човека обществото, е безопасността. 7092 793,12 Обществото постепенно предявяваше своите права. Ето правата, които човекът притежава днес. 7093 793,13 1. Увереност в осигуреността на храна. 7094 793,14 2. Военна отбрана, безопасност, основана на подготвеност. 7095 793,15 3. Поддържане на вътрешния мир, предотвратяване на насилието над личността и на обществените безредия. 7096 794,1 4. Контрол на половите отношения, брак, институцията на семейството. 7097 794,2 5. Собственост, правото да владее. 7098 794,3 6. Развитие на съревнование между индивиди и групи. 7099 794,4 7. Създаване на условия за образование и възпитание на младеща 70910794,58. Поощряване на търговията занаятите, индустриалното развитие. 70911794,69. 9 Подобряване на трудовите условия и възнаграждения. 70912794,710. Гаранция за свободата на вероисповеданието с цел извисяване на цялата останала обществена дейност, благодарение на нейната духовна мотивация. 70913-794,8 Когато правата са толкова древни, че е невъзможно да се установи техният происход, те често се наричат естествени права. В действителност правата на човека не са естествени, те са изцяло социални. Те са относителни и постоянно се изменят, явявайки се, Нещо не повече от правила на играта, признати регулатори на отношенията, определящи постоянно изменящите се феномени на човешкото съревнование. 70914794,9 Това, което може да се смята като правилно в една епоха, може да не се смята за такова в друга. Съществуването на толкова голям брой дефектни и дегенеративни хора се обяснява не с това, че те имат някакво естествено право да обременяват с себе си цивилизацията на 20 век, а само с това, че така повелява съвременното им общество, неговите нрави. 70915 794,10 Средновековна Европа не признаваше на човека почти никакви права, докато всеки човек принадлежеше на някое друго лице и всяко право беше привилегия или милост, оказана от държавата или църквата. И протестът против това заблуждение беше не по-малко заблуждение, тъй като той доведе вярата в това, че всички хора са равни по рождение. 794,11 Слабите и ощетените винаги ратуваха за равни права. Те винаги настояваха държавата да заставя силните и по-добрите да удовлетворяват техните потребности и да компенсират техните недостатъци, които най-често бяха резултат от тяхното равнодушие и леност. 794,12 Но идеалът за равенство е продукт на цивилизацията. В природата той липсва. Самата култура убедително демонстрира неравенството на хората чрез техните съвършено различни способности и възприемане на културата. Внезапното и нееволюционно постигане на естествено равенство бързо би отхвърлило цивилизования човек към жестоката практика на първобитните векове. Обществото не може да предложи равни права на всички, но то е способно да обещае честно и справедливо да удовлетворява различните права на всеки. Задача и задължение на обществото е да даде на децата на природата справедлива и мирна възможност да се занимават с самоосигуряване, да участват в запазване на вида и едновременно с това да се ползват от известен дял самонаслаждение. Сумата от всички тези три неща съставлява човешкото щастие. 10. Еволюцията на правосъдието. 7.0101 794,13 Теорията на естествената справедливост е изобретена от човека, тя няма отношение към реалността. Справедливостта в природата носи чисто хипотетичен характер и е пълна измислица. Природата знае само един вид справедливост неизбежното съответствие на причина и следствие. 70102 794,14 В разбиранията на човека справедливостта означава съблюдаване на права и следователно е резултат от прогресивната еволюция. Понятието справедливост може да бъде основополагащо за удохотворяването на разума, но то не се разкрива в пълна степен в световете на пространството. 70103 794,15 Първобитният човек приписваше всички явления на конкретно лице. В случай на смърт дивакът питаше не какво е убило, а кой е убил. Поради това непреднамереното убийство не се признаваше, а при наказанието изобщо не се вземаха предвид мотивите на. Престъпника, присъдата се произнасяше в съответствие с причинените телесни повреди. 795,1 В най-древни времена общественото мнение действаше непосредствено, служители на закона не бяха нужни. В това общество нямаше частен живот. Съседът носеше отговорност за поведението на съседа, от тук правото да се намесваш в личните дела. Регулирането на обществото се изграждаше на теорията за това, че групата е длъжна да се интересува от поведението на всеки индивид и в определена степен да го контролира. 70105 Още в дълбока древност хората вярваха в това, че духовете извършват правосъдие чрез шаманите и жреците. Затова тези класи станаха първите главни следователи и съдебни чиновници. Техните древни методи на разследване на престъпленията се заключаваха в изпитания с отрова, огън и болка. Тези жестоки изпитания бяха само примитивни видове съдебно разследване, съвсем не беше задължително спорът да се реши по справедливост. Например, ако на обвиняемия даваха отрова и той повърнеше, биваше признаван за невинен. 70106 795,3 Стария завет има описание на едно такова изпитание. Проверка за съпружеска вярност. Ако мъжът подозираше своята съпруга в измяна, той я отвеждаше при свещеника и излагаше своите подозрения, следствие на което свещеникът приготвяше смелото светена вода и буклук, събран от пода на храма. След съответния обред, включващ грозни проклятия, обвиняемата биваше заставяна да изпие тази отвратителна настойка. Ако тя беше виновна, то водата, носеща проклятие, ще премине през нея и ще стане горчива, и коремът. Ще се подуе, и нейната отроба ще окъпе, и тази жена ще бъде прокълната в своя народ. Ако се случваше така, че жената успее да погълне тази отвратителна настойка без симптоми на физическо заболяване, обвиненията на ревнивия мъж се снемаха от нея. 70107795,4 в един или друг период от време тези жестоки методи. Надознание се използваха практически във всички развиващи се племена. Дуелът е съвременната отживелица на процесите чрез изпитания. 795,5, Няма нищо чудно в това, че преди 3000 години юдеите и другите полуцивилизовани племена използваха толкова примитивни методи за раздаване на правосъдие, но наистина е поразително, че мислещите хора в последствие запазиха подобна отживелица от варварството при събирането на свещените писания. Задълбоченият анализ би трябвало да покаже, че никое божествено същество никога не е давало на смъртния човек толкова несправедливи указания относно дознанието и съдебната процедура при подозрение в съпружеска невярност. 7.0.1.0.9.795.6, още в древността обществото започна да използва. Отмъщението като меродавно възмездие, око за око, живот за живот. Всички еволюиращи племена признаваха кръвната мъст. Отмъщението стана цел на първобитния живот, но от тогава религията значително видоизмени ранните племенни традиции. Учителите на бългооткровената религия винаги провъзгласяваха, отмъщението принадлежи на мен, казва Господ. Древното убийство за отмъщение слабо се различава от съвременните преднамерени убийства, извършвани под предлог на писания закон. 701010795,7 обичайната форма на възмездие беше самоубийството. Ако човекът не можеше да отмъсти за себе си, докато е жив, той умираше, вярвайки в това, че като дух отново ще може да се върне и да стовари своя гняв върху врага. И тъй като това поверие беше твърде разпространено, заплахата, че ще свърши живота си със самоубийство на прага на врага, обикновено беше достатъчна, за да го принуди да се помири. Първобитният човек не ценеше особено много своя живот. Самоубийството заради дреболии беше обичайно явление, но ученията в Далматия в значителна степен отстраниха този обичай, а вече в покъсните времена свободното време, комфортът, религията и философията обединиха своите усилия, за да направят живота по приятен и желан. При все това гладният протест е съвременният аналог на този старинен метод за възмездие. 796,1, Една от най-древните формулировки на Усъвършенствания племенен закон засягаше провъзгласяването на кръвната връжда като общоплеменно дело. Удивително е, че даже след това мъжът, изплатил за своята жена пълната сума, можеше безнаказано да я убие. При все това, обаче, при съвременните ескимоси наказанието за престъпление, даже за убийство, се определя и привежда в изпълнение от пострадалото семейство. 796,2 – Друга крачка беше въвеждането на глоби като мерки за наказание за нарушаване на табуто. Глобите станаха първият публичен параграф за доход. Вместо кръвното отмъщение обичайна стана практиката откуп за кръв. Такива загуби обикновено се възстановяваха с жени или добитък. Измина много време преди в качеството на наказание за престъпление да започнат да определят. Глоби парични компенсации. А тъй като смисълът на наказанието по принцип се свеждаше до компенсации, то в резултат на това за всичко, включително за човешкия живот, се появи своя цена, която можеше да бъде заплатена за нанесената щета. Юдиите първи отмениха практиката за изплащането на пари за убийство. Мой се и учеше, не вземайте откуп за живота от убиец, който е виновен за причиняване на смърт, той трябва да бъде предаден на смъртта. 796,3, Така отначало правосъдието се определяше от семейството, после от клана, а по-късно от племето. Раздаването на истинско правосъдие започва с прехода на функцията на възмездието от частни и родствени групи към социалната група държавата. 796,4, Някога обичайното наказание беше изгаряне жив. От. Този метод се възползваха много древни управители, включително Хамураби и Мойсей, който наставляваше, че много правонарушения, особено тежките сексуални престъпления, трябва да се наказват с изгаряне на клада. Ако дъщерята на свещеник или на друг виден гражданин се занимаваше с проституция, според обичая на юдеите тя трябваше да бъде изгорена с огън, 701015-796,5 измяната, продаване или предателство на. Интересите на своето племе стана първото престъпление, което водеше до смъртно наказание. Кражбата на добитък обикновено се наказваше със смърт без съд и следствие и сравнително доскоро така се наказваше конекратството. Но с времето хората разбраха, че най-силният сдържащ фактор беше не толкова суровостта на наказанието. Колкото неговата неизбежност и незабавното привеждане в изпълнение. 796,6 Когато обществото е неспособно да наказва за престъпления, общественото негодование обикновено се проявява под формата на линчуване. Предоставянето на обежище позволяваше да се избегне внезапният обществен гняв. Линчуването и дуелът представляват нежеланието на индивида да предаде възстановяването на справедливостта със собствени сили на държавата. 11. Законите и съдилищата. 796,7, между навите и законите е толкова трудно да се направи строга разлика, както и да се определи точно кога на разсъмване денят да сменя нощта. Навите, това са закони и правила за поддържане на ред в процеса на формирането. Когато неписаните нрави съществуват в течение на дълго време, те се стремят да намерят точния израз в строги закони, конкретни правила и ясно определени социални съглашения. 7.0.1.1.2.796.8. В началото законът винаги е бил негативен и забранителен, с развитието на цивилизацията той става все по-позитивен и директивен. Древното общество въздействаше негативно, гарантирайки на човека правото на живот чрез разпространяващото се над всички предписания, не убивай. Всяко предоставяне на права или свободи на едни хора означава накърняване на свободите на други, което се осъществява посредством табуто, първобитния закон. По, Силата на самата същност на табуто неговият смисъл е изцяло негативен, тъй като първобитното общество беше изцяло негативно по своята организация, а древното раздаване на правосъдие се заключаваше в контрола за съблюдаването на табуто. Но първоначално тези закони се разпространяваха само сред съплеменниците, което е видно от примера на юдеите от по-късния период, имащи отделен етически кодекс за общуване с езичниците. 7.0.1.1.3.797.1. Полагането на клетва се появи във времената на Далматия и беше опит да се получат по свидетелски показания. Такава клетва се заключаваше в насочено към самия себе си проклятие. До тогава никой не би започнал да свидетелства против членовете на своята група. 7.0.1.1.4.797.2 Престъплението беше оскърбление на племенните нрави, грехът беше нарушение на тези табута, които биваха санкционирани от духовете, и в течение на дълго време съществуваше хаос поради неспособността да се направи разлика между престъплението и греха, 70115 Личните интереси доведоха до появата на табу върху убийството. Обществото го санкционираше като традиционен обичай. Религията освети този обичай като навствен закон. Така обединеното действие на всичките три фактора направи човешкия живот по безопасен и свещен. Древното общество не можеше да запази своето единство, ако законите не се санкционираха от религията, сувереността беше пазителка на морала и обществения ред в течение на дълъг еволюционен период. Всички древни хора твърдяха, че Техните старинни закони, табу, са били дадени на техните предци от боговете. 7.0.1.1.6.797.4 Законът е систематизирано изложение на продължителния човешки опит, конкретизирано и узаконено обществено мнение. Нарите служиха като необработен натрупан опит, на основание на който последващите управители формулираха писаното право. Древният съдия нямаше закони. Когато вземаше решението, той просто казваше, така повелява обичаят. 70117 797,5. Позоваването на прецедент в решенията на съда представлява опит на съдиите да приспособят писаното право към изменящите се условия в обществото. Това позволява постепенно да се приспособяват към новите социални условия и едновременно да съхраняват тържествеността, присъща на верността към традициите. 7 797,6, имуществените спорове се разрешаваха по различни начини, 7 79771 С унищожаване на спорната собственост. 7 0, 1, 1, 1, 0, 797, 8, С Със сила, спорещите трябваше да я спечелят в битка. 7 797,93. С Събитражен съд, с решение на трета страна. 7.0.1.1.2.797.10.4. С обращение към старейшините, в последствие в Съда. 797,11, Първите съдилища представляваха арена на истински умручни боеве, съдиите бяха само арбитри или рефери. Те следяха боят да се води по установените правила. При встъпване в съдебно противоборство всяка страна плащаше на съдията залог за покриване на разходите и изплащаше глоба след победата на единия от тяхнат. Другия. Правото на най-силния оставаше в сила. Впоследствие физическите удари бяха сменени със словесния спор. 7.0111479712. Целият смисъл на първобитното правосъдие се свеждаше не толкова към това да се вземе справедливо решение, колкото към това да се приключи спорът и така да се предотвратят обществените безредици и насилието над личността. Но първобитният човек не изразяваше кой знае какво негодование от това, което днес би било сметнато за несправедливо, като че ли се разбираше от само себе си, че имащите власт те използват за свои корисни цели. При все това статутът на всяка цивилизация с голяма точност се определя от скрупулозността и справедливостта на нейните съдилища и от честността на нейните съдии. 12. Разпределенето на гражданската власт 7012-1797,13, еволюцията на формите на управление се съпровождаше от продължителна борба около концентрацията на властта. Селенските разпоредители от опит знаят, че еволюционните народи в обитаемите светове най-добре се управляват с помощта на представителен тип гражданско управление, при условие за пазването на необходимия баланс във властта между правилно взаимодействащите клонове, изпълнителна, законодателна и съдебна, 70122798,1. Ако примитивната власт се основаваше на силата, физическото му общество, то идеалното управление е такава система на представителната власт, в която лидерството се основава на способности. Но в епохата на варварството войните бяха твърде чести за ефективното функциониране на представителната форма на управление. В продължителната борба между разделението на властта и едноличното управление победи и абсолютизмът. Древните и неопределени пълномощия на примитивния съвет на старейшините постепенно се съсредоточиха в лицето на абсолютния монарх. С появата на истинските царе групата на старейшините остана като полузаконен, полусъдебен съвещателен орган. Впоследствие се появиха неподчинените законодателни органи и съответно бяха учредени висши съдии, независими от законодателната власт. 7.0.1.2.3.798.2. Царете бяха изпълнители на нарите, изначалния или неписан закон. Впоследствие те въвеждаха в сила законодателните. Актове, конкретизацията на общественото мнение. Макар че, Народното събрание като форма за изразяване на общественото мнение се оформяше много дълго. Неговата поява означаваше огромен прогрес в развитието на обществото. 7.0.1.2.4.798.3 7983 древните царе бяха съществено ограничени от нарите, традициите или общественото мнение. В последно време някои народи на Урантия кодифицираха тези нрави, превръщайки ги в документална основа на управлението. 7.0.1.2.5.798.4 7984 смъртните на Урантия са достойни за свобода, те трябва да си създават свои системи за регулиране на гражданската власт и процедурите на управление. И след това те следва да избират най-компетентните и достойни граждани на длъжността, висши чиновници. Като представители в законодателните органи те следва да избират само тези, които интелектуално и нравствено са способни да изпълняват тези свещени задължения като съдии от висшите и върховни съдилища, само тези, които притежават природни способности и мъдрост, придобита в резултат от богат опит. 70126798,5, ако хората искат да запазят своята свобода, те са длъжни, решавайки какъв ще бъде техният основен закон за свобода, да го осигурят с мъдра, разумна и безстрашна интерпретация. Това би позволило да бъдат предотвратени много негативни явления. 70127798,61. Незаконната узурпация на властта на изпълнителния или законодателния клонове. 70128798,72. Машинациите на невежи и суеверни агитатори. 70129798,83 Забавянето на научния прогрес. 701210798,94 Безисходното положение, към което води засилването на посредствеността. 701211798,105 Господството на злобното малцинство. 70 едно 2, -1 -2 -798, 6. Контролът от страна на амбициозни и хитри. Потенциални диктатори 70 798,127. Пагубните разтърсвания, предизвиквани от паника. 70, едно 2, -1 -4 -798, -8. Експлоатация от страна на недобросъвестни хора. 70 12 15 798149 Налоговото заробване на гражданите от страна на държавата. 70-12-16-798,15-10 Неспособността да се осигури социална или економическа справедливост. 70-12-17-798,16-11 Съюзът на църквата и държавата. 701218 7981712 Загубата на свободата на личността 701219 79818 Такива са задачите и целите на конституционните органи, управляващи механизма на представителната власт в еволюционния свят. 7.0.1.2.2.0.799.1 Стремежът на човечеството към създаването на урантия на съвършено управление трябва да бъде насочен към усъвършенстването на административните средства, приспособяването им към постоянно изменящите се текущи потребности, подобряването на разпределянето на властта в правните структури и след това, към избирането на наистина мъдри управляващи. Макар че съществува божествена и идеална форма на управление, тя не може да се разкрива в откровения, а трябва бавно и с труд да се разкрива от мъжете и жените на всяка планета, във всички вселени на времето и пространството. 7 0, 1 2, 2 1, 799,2, представено от Мелхиседек от Небадон.